364. Евангели вкара инвалидната количка с Селестин в килията на Роза, спря до дълга дървена конферентна маса и седна. Девет приведени и избръчкани старши сестри с кичури бели коси изпод бълата им и спревити от възрастта гърбове седяха около масата, сред тях и майка Перпетуа. Те наблюдаваха Евангелин и Селестин с голям интерес, сигурен знак, че сестра Филомена им е разказала за събитията от миналите дни. И наистина Филомена стоеше начело на масата и говореше разпалено именно по тази тема. Безпокойството на Евангелин наръсна, когато видя, че Филомена е разгънала писмото от Габриела на масата пред сестрите. Информацията пред мен, каза Филомена и вдигна ръце. Сякаш да прикани сестрите да се присъединят към разглеждането на писмото, ще доведе до победата, която от толкова дълго очакваме. Ако лирата е скрита при нас, трябва бързо да я намерим. Тогава ще. Разполагаме с всичко нужно, за да отидем по-нататък. Моля да поясните, сестра Филомена, обади се майка Перпетуа и подозрително изгледа Филомена, да отидем по-нататък в каква посока. Филомена отговори, не вярвам, че Абигейл Рокфелер е починала, без да остави конкретна информация за местонахождението на лирата. Време е да узнаем истината. Време е всъщност да узнаем всичко. Какво криеш от нас, Селестин? Евангелин погледна Селестин, загрижена за здравето и кратко. През последните 24 часа то драматично се бе влошило. Лицето и кратко бе восъчно бяло, ръцете и кратко, с сплетени пръсти, и така се беше прегърбила на стола, че имаше опасност всеки миг да падне. Евангелин се бе поколебала дали изобщо да доведе Селестин на това събрание, но щом и кратко каза истината за всичко, което се бе случило, от посещението на Верлен до писмата на Габриела, Селестин настоя. Гласът и кратко беше съвсем слаб, когато тя промълви, моите сведения за лирата са непълни, каквито са и твоите. Филомена. През тези много години, и аз като всички ви си правех. Догадки за местонахождението и кратко. Макар че за разлика от вас аз се. Научих да владея желанието си за отмъщение. Филомена отвърна. 365. Моето желание е повече да намеря лирата, отколкото да си отмъщавам. Хайде! Сега е моментът. Ако ние не го сторим, нефилимите ще я намерят. Още не се е намерили, обади се майка Перпетуа. Според мен можем да смятаме, че скоро няма да дойдат. Ти си 50 годишна, Перпетуа, прекалено млада, за да разбираш защо възразявам срещу бездействието ни, каза Филомена. Не си виждала разрушенията, които ангелологията предизвиква. Не си наблюдавала как гори любимият ти дом. Не си губила сестри. Не си. Се страхувала всеки ден, че те могат да се завърнат. Селестин и Перпетуа се спогледаха със смесица от тревога и умора, сякаш и преди бяха чували Филомена да говори по темата. Майка Перпетуа каза, разбираме, че това, което си видяла по време на нападението през 1944 година, разпалва желанието ти да се бориш. Ти наистина си. Видяла най-тежките щети от безмилостните разрушения на нефилимите. Трудно е да се проповядва бездействие пред подобен ужас. Но преди доста време ние се заклехме да поддържаме мир. Пацифизъм. Неутралност. Потайност. Това са принципите за съществуването ни в света Роза. Обади се и Селестин, докато не се знае местонахождението на лирата, нефилимите. Няма да намерят нищо. Но ние ще го намерим, каза Филомена. Толкова сме близо. Сестра Селестин вдигна ръка и се обърна към сестрите. Скупчени около масата, гласът и кратко бе тъй тих, че сестра Бълнифасе, която седеше отсреща, нагласи слуховия си апарат. Селестин стисна дръжките на инвалидната количка, кукълчетата и кратко побеляха от. Усилието сякаш се държеше да не падне заради някаква стръмнина. Вярно е. За нас е настъпило време на конфликти. Но не мога да се съглася с Филомена. За мен позицията на мирна съпротива е свещена. Не бива да се страхуваме от този обрат на събитията. Редът във Вселената повелява нефилимите да се издигат и да падат. Наш дълг е да се съпротивляваме и трябва да сме готови да посрещнем това. Но най-важното, не бива да сме подли и коварни като враговете си. Трябва да запазим наследения цивилизован и достоен пацифизъм. 366. Сестри, нека не забравяме идеалите на нашите основателки. Ако останем верни на традициите си, с времето ще победим. Времето е това, което вече нямаме. Каза гневно Филомена, чертите и кратко изкривени от разпаленост. Скоро те ще ни връхлетят, както преди много години. Не си ли спомняте какви разрушения претърпяхме? Скверната, убийствена кръвожадност на тези създания. Не си ли спомняте ужасната съдба на майка и ноченца? Ако не действаме, ще бъдем унищожени. Нашата мисия е прекалено ценна, за да действаме прибързано, каза Селестин. Лицето и кратко се бе зачервило, докато говореше, и за един мимолетен миг Евангелин успя да си представи енергичната млада жена,
пристигнала преди 70 години в манастира Света Роза. Физическото усилие от разговора надделя над Селестин. Тя вдигна треперещата си ръка към устата и се закашля. Реагира като че ли апатично на физическата си немощ, сякаш наблюдаваше как мислите и кратко горят както винаги ярко, докато тялото и кратко се превръща в прах. Здравето е променило способността да мислиш ясно, каза Филомена. Краищата на черното було докосваха раменете и кратко, ти не си в състояние да взимаш подобни категорични решения. Майка Перпетуа я подкрепи, иноченто чувстваше нещата по почти същия начин. Мнозина от нас си спомнят колко отдадена беше на мирната съпротива. И докъде я доведе нейната мирна съпротива? Запита Филомена. Убиха я най-безмилостно. И като се обърна към Селестин, продължи, нямаш правото да пазиш в тайна местонахождението на лирата, Селестин. Знам, че средствата да бъде намерена лирата са тук. Ти нищо не знаеш за лирата, нито за опасностите, свързани с нея, каза Селестин с толкова немощен глас, че Еванжелин едва чуваше думите и кратко. После се обърна към Еванжелин, постави ръка върху нейната и прошепна, хайде, няма нужда повече да спорим. Искам да ти покажа нещо. Еванжелин изведе Селестин с количката от залата на манастира, мина през коридора и се опъти към разнебитения асансьор. Едвам-едвам вкара количката вътре, застопори колелата и вратите се затвориха с мека метална целувка. Когато се присегна към 367. Копчето за четвъртия етаж, Селестин не спря. Вдигна треперещата си ръка и натисна едно копче без надпис. Асансьорът се разклати и тръгна надолу. Спря в подземието и вратите със скърцане се отвориха. Еванжелин стисна дръжките на инвалидната количка и я забута. В непрогледния мрак. Селестин штръкна някакъв ключ и пространството се озари отред мъждиви светлинки. Когато очите й кратко свикнаха, Еванжелин установи, че се намират в избата на манастира. Отгоре се чуваше грохотът на огромните съдомиелни, на оттичащата се през тръбите вода и Еванжелин разбра, че се намират точно под трапезарията. Продължи да бута количката през избата и скоро стигнаха до далечния край на мазето. Там сестра Селестин погледна през рамо, за да се увери, че са сами и посочи проста дървена врата. Беше съвсем невзрачна и толкова незабележима с нищо, че Еванжелин би я помислила за вратата на килер за метли. Селестин извади от джоба си ключ и го подаде на Еванжелин, която го напъха в ключалката. Едва след няколко опита най-накрая той се превъртя. Еванжелин дръпна шнур, който висеше пред вратата и електрическа кружка освети тесен тухлен коридор, който тръгваше рязко надолу. Придържайки здраво количката на Селестин, за да не се засили по наклона, Еванжелин бавно тръгна. Светлината ставаше все по-слаба, докато накрая коридорът не се превърна в плесенясало помещение. Еванжелин дръпна втори шнур, който щеше да пропусне напълно, ако не я бе докоснал по бузата, мед като нишка от паежина. От старомодна лампа се разля светлина и засвистя, все едно, че всеки миг кружката щеше да гръмне. По стените пълзеше мухъл, а по пода се въргаляха бракувани скамейки. На едната стена имаше подпрени. Парчета от витраж и няколко матови мраморни плочи със същия цвят и разнообразие като на църковния алтар, останки от първоначалния строеж на Дева Мария на ангелите. Насред помещението видя ръждясал бойлер, от много години неупотребяван и целият обвит от паежини и прах, покрили го като стара кожа. Помещението, реши Еванжелин, не бе почиствано от десетки години, ако изобщо е било почиствано някога. Зад бойлера тя различи друга врата, обикновена като първата. Еванжелин забута количката на Селестин право към нея, извади от джоба собствените си ключове и започна да ги пробва. Като по чудо. 368. Вратата се отвори. Влязоха вътре и тя успя да различи очертанията на голяма стая, пълна с мебели. Штракна ключ на стената до вратата и интуицията й кратко беше потвърдена. Дълга и тясна, стаята беше почти с размерите на църковния кораб, с нисък таван, подпрян от редица колони от тъмно дърво. Подът бе покрит с ориенталски килими. Различни цветове, тъмночервено, тюркоазено и яркосиньо, а по стените висеха гоблени с ангели, многобройни златновезани тъкани, които според Еванжелин бяха доста стари, вероятно средновековни. В средата на стаята имаше огромна маса, повърхността и кратко отрупана с ръкописи. Тайна читалня, прошепна Еванжелин, преди да смогне да се въздържи. Да, потвърди Селестин. Това е ангелоложка читалня. През 19 век сме подслонявали гостуващи учени и сановници и те са прекарвали доста време тук. Иноченто я използваше за общите срещи. От много години е изоставена. Освен това, добави тя, е и най-сигурното място в манастира Света Роза. Знае ли някой за съществуването и кратко? Малко хора знаят, отвърна Селестин. Когато пламна пожарът от 1944 година, повечето сестри избягаха на двора.
Майка Иночента обаче отиде в църквата, за да отклони нефилимите навън от манастирските помещения. Преди това ми нареди да дойда тук и да оставя документите и кратко в нашия сейф. Не познавах добре манастира, а Иночента не бе имала свободно време да ми даде подробни указания, но все пак намерих тази стая. Оставих на сигурно място това, което ми беше дала и се върнах на двора. За огромно мое съжаление, когато се върнах, всичко беше в плъмъци. Нефилимите бяха дошли и си бяха заминали. Иночента беше мъртва. Селестин докосна ръката на Еванджелин. Ела, каза, имам и друго за теб. Тя посочи един великолепен гоблен с благовещението, на който Гавриил, с прибрани на гърба крила и наведена глава, предаваше на Дева Мария веста, че ще роди Христос. Приносител на блага вест, наистина, каза Селестин. Разбира се, веста е свята за този, който я получава. Ти, скъпа моя, си достойна за това. Върви, нави гоблена. И го свали от стената. 369. Еванджелин се подчини на думите на Селестин, вдигна гоблена и под него се появи четвъртит меден сейф, вграден в бетона на равнос. Повърхността му. 3-3-3-9, каза. Селестин ми посочи диска с цифри по него. Това са съвършените числа на небесните сфери, следвани от всички видове ангели в небесния хор. Еванджелин примижа, за да види по-добре числата, и докато Селестини кратко съобщаваше комбинацията, завъртя копчето надясно, после наляво и пак надясно, ослушвайки се за мекия съсък на металните дискове. Накрая сейфът прищракна и с едно бързо придръпване на дръжката тя го отвори. В кухината вътре имаше изтъркан кожен куфар. С треперещи ръце Еванджелин го отнесе до масата и докара Селестин до там. Донесох този куфар в Америка от Париж, каза Селестин и въздъхна, сякаш всичките и кратко усилия я бяха довели именно до този миг. Стои си тук вън от опасност от 44-та година насам. Еванджелин прокара пръсти по хладната, излъскана кожа. Месинговите ключалки блестяха като току-що изсечени монети. Сестра Селестин затвори очи и стисна страничните облегалки на инвалидната количка. Еванджелин си спомни колко болна е Селестин и осъзна какво и кратко е струвало това продължително пътешествие до дълбините на манастира. Вие сте изтощена, каза тя. Постъпих ужасно безразсъдно, като ви позволих да ме доведете тук. Смятам, че е време да се върнете в стаята си. Замълчи, дете. Каза Селестин и вдигна ръка да спре възраженията и кратко, има още нещо, което трябва да ти дам. Селестин бръкна с ръка в джоба на одеждите си, извади парче хартия и го постави в ръката на Еванджелин. Каза, запомни този адрес. Там живее баба ти, тя е начело на ангелоложкото дружество. Тя ще те посрещне и ще продължи оттам, където аз свърша. Това е адресът, който видях тази сутрин в папката си в апартамента на мисията. Подхвърли Еванджелин. Точно така, каза Селестин. Време ти е, скоро ще разбереш своята цел, но за сега трябва да изнесеш този куфар от 370. Нашата обител. Парсивал Григори не е единственият, който се е устремил към писмата на Абигейл Рокфелер. Писмата на госпожа Рокфелер. Прошепна Еванджелин. Това не е ли куфарът с лирата? Писмата ще те отведат до лирата, каза Селестин. Нашата скъпа Филомена ги търси повече от половин век. Вече не са в безопасност тук. Трябва незабавно да ги отнесеш. Ако напусна, ще ми позволят ли да се върна? Сториш ли го, ще попречиш на безопасността на останалите. Ангелологията е вечна. Щом започнеш, не можеш да напускаш. А ти, Еванджелин, вече си започнала. Но вие сте оставили ангелологията зад гърба си, подхвърли Еванджелин. И виж какви неприятности последваха, каза Селестин, докосвайки броеницата на пояса си. Може да се каже, че оттеглянето ми в светилището на Света Роза е отчасти причина за опасността, в която сега се намира твоят млад посетител. Селестин спря, сякаш да остави думите си да бъдат възприети. Не се плаши. Продължи тя и стисна ръката на Еванджелин. Всичко по реда си. Ти се отказваш от този живот, но печелиш друг. Ще бъдеш част от една дълга и достойна традиция, Кристин Дюнизън, Клер от Асизи, Сър Айзък Нютън, дори Свети Тома от Аквина не са се съвенили от тази дейност. Ангелологията е благородно призвание, може би най-висшето призвание. Не е лесно да бъде избрано. Трябва да имаш смелост. Докато разменяха тези думи, нещо в Селестин се беше променило, болестта и кратко сякаш се бе отдръпнала и светлокафявите и кратко очи горяха от гордост. Когато заговори отново, гласът и кратко прозвуча силен и уверен. Габриела много ще се гордее с теб, каза Селестин. Но аз ще се гордея още повече. От минутата на пристигането ти знаех, че ще станеш изключителен ангелолог. Когато с баба ти бяхме студентки в Париж, можехме точно да кажем кои от студентките ни ще успеят и кои не.
Нещо като шесто чувство, способност да откриваш нови таланти. Надявам се да не ви разочаровам, сестро. 371. Необяснимо е колко много ми напомняш за нея. Очите ти, устата, начинът, по който вървиш. Странно. Можеш да и кратко бъдеш близначка. Моля се ангелологията да ти допадне така, както допадна на Габриела. Евангелин отчаяно искаше да попита какво се е случило между Селестин и Габриела, та да причини такъв разрив в приятелството им, но преди да изрече мислите си, Селестин заговори с глас пресипнал от вълнение. Кажи ми едно последно нещо. Кой е твоят дядо? Внучка ли си на доктор Рафаел Вълко? Не знам, каза Евангелин. Баща ми отказваше да говори по тази тема. Чертите на Селестин посърнаха и потъмняха, но това също тъй бързо се разсея и се замени с загриженост. Време е да вървиш, каза тя. Ще трябва да проявиш хитрост, за да се измъкнеш. Евангелин зае мястото си зад инвалидната количка, но за нейно очудване Селестин не придърпа и я прегърна. После прошепна в ухото и кратко, кажи на баба си, че и кратко прощавам. Кажи и кратко, че разбирам колко трудно беше да се избира тогава. Направихме нужното, за да оцелеем. Кажи и кратко, че не беше нейна грешката за онова, което се случи на доктор Серафина. Моля те, кажи и кратко, че всичко е простено. В отговор Евангелин прегърна Селестин и усети колко тънка и крехка е старицата под широките одежди. И като скръпчи куфара и почувства тежеста му, Евангелин прехвърли кожения ремък през рамо и забута Селестин обратно през дългите коридори към асансьора. Стигнаха ли четвъртия етаж, трябваше да се придвижва бързо и предпазливо. Вече чувстваше как Света Роза се оттегля от нея към някакво недостижимо място. Никога нямаше да се събуди в 5 без 15 сутринта и да се втурне през тънещите в сенки коридори за молитва. Евангелин не. Можеше да си представи да обича друго място толкова много, колкото. Обичаше манастира и все пак, изведнъж и кратко се стори, че е неизбежно да. Не го напусне. Манастир Света Роза. 372. Милтън, щата Нью-Йорк, отърли даде на заден ягуара в горичка край манастирските земи и скри колата дълбоко сред вечно зелените храсти. Спря двигателя и стъпи в снега, оставяйки ключовете на таблото. Бяха се споразумели, че най-добре щеше да е за Парсивал, който нямаше да бъде от голяма полза в каквото и да е физическо изпитание, да остане подалеч. Без да му каже и дума, отърли затръшна вратата и бързо тръгна. По заледената пътека към манастира. Макар докато караха към Света Роза да нямаше почти никакво движение, Парсивал познаваше достатъчно Габриела, за да му е ясно, че залавянето и кратко трябва да бъде координирано. За да му помогне, отърли се обади на гиборимите да провери докъде са стигнали и разбра, че се движат на няколко километра на юг, северно от моста Тапанзей. Той се съмняваше, че ще преварят с много Габриела и беше готов сам да се намеси в случай на провал на гиборимите. Трябваше на всяка цена да спрат Габриела, преди да стигне до манастира. Парсивал протегна краката си, сковани от тясното пространство в колата и се взря през пръшното предно стъкло. Насреща се беше ширнал манастирът, огромна сграда от тухли и камък, която едва се виждаше от към гората. Ако бяха пресметнали добре времето, гиборимите, изпратени от снежа, беше обещала да са поне 100, трябваше вече да са се разположили в района и да чакат от отърли сигнал за атака. Парсивал извади от джоба си телефона, набра снежа, но никой не се обади. Цялата сутрин опитваше да се свърже с нея, но не успяваше. Беше оставил съобщение на Анакимката, когато тя си направи труда да вдигне, но после явно беше забравила да предаде думите му на снежа. Парсивал отвори вратата на колата и излезе в мразовития сутрешен въздух, отчаян от бесилието на своето положение. Сам трябваше да организира цялата операция. Трябваше именно той да заведе гиборимите в манастира. Вместо това, по-малката му сестра беше поела всичко и той бе оставен да прави опити да се свърже с надменната им майка, която в този момент сигурно се беше потопила в своето джакузи без капчица мисъл какво му е на него. Парсивал повървя до края на шосето, облеждайки се за Габриела, преди отново да набере номера на майка си. За негова изненада още при първото позвъняване някой вдигна слушалката. 373. Ало. Прозвуча дрезгъв, властен глас, който той тутък си разпозна. Пристигнахме, мамо, каза Парсивал. Чу на заден план музика и гласове и веднага разбра, че тя още е насред поредното си парти. А гиборимите? Попита Снежа. Готови ли са? Отърли отида да ги подготви. Сама. Каза Снежа с упрек в гласа. До кога сестра ти ще се справя сама? Трябва да се разпорежда с близо стотина мощни създания. Парсивал се почувства така, сякаш майка му го беше зашлевила. Тя със сигурност знаеше, че той не можеше да се бие заради болестта си.
Да предаде контрола на Утърли беше унизително и изискваше ниво на сдържаност, затова според него и Снежа трябваше да му се възхити. Няма да е нужно, увери я той и преглътна гнев си. Утърли е повече от способна. Наблюдавам входа на манастира, за да. Съм сигурен, че няма намеса. Изобщо не става дума дали е способна, каза Снежа. Парсивал прецени тона на майка си, опитвайки да разбере какво. Има предвид. Има ли доказателства за противното? Скъпи, тя не разполага с никакви доказателства, с което да се докаже, заяви Снежа. Колкото и да е енергична, нашата Утърли е в много тежко положение. Наистина нямам представа за какво говориш, каза Парсивал. В далечината от манастира започна да излиза едва доловима струйка дим, което беше сигнал, че атаката е започнала. Сестра му май се справяше съвсем добре и без него. Кога за последен път видя крилата на сестра си? Попита Снежа. Не знам, каза Парсивал. Сигурно преди векове. Ще ти кажа кога за последен път ги видя, каза Снежа. Беше през 1848 година на първия и кратко бал в Париж. Парсивал ясно си спомни случката. Крилата на Утърли току-що бяха пораснали и като всички млади нефилини тя ги показваше с 374. Огромна гордост. Бяха многоцветни като крилата на Снежа, но много малки. Очакваше се с времето да израснат напълно. Снежа продължи, ако си се чудил защо толкова отдавна Утърли не е показвала напълно крилата си, то е защото те не се развиха. Те са малки и безполезни, крила на дете. Тя не може да лети и със сигурност не може да ги показва. Представиш ли си колко смешна би изглеждала, ако трябва да отвори вместо крила израстъци? Нямах представа, каза Парсивал, невярващ на ушите си. Въпреки презрението, което изпитваше към сестра си, той бе силно привързан към Утърли. Не ме изненадва, каза Снежа. Ти май не забелязваш нищо, освен своето собствено удоволствие и собствените си страдания. Повече от век сестра ти се старае да прикрива дефекта си от всички нас. Наистината е, че тя не е нито като теб, нито като мен. На времето твоите крила бяха възхитителни. А моите са несравними. Утърли е от подолна класа. Смяташ, че е неспособна да командва гиборими, каза. Парсивал, най-накрая проумявайки защо майка му беше издала. Тайната на Утърли. Смяташ, че ще изгуби контрол над атаката. Да можеше да приемеш ролята, която ти се полага, сине мой, каза Снежа с глас изпълнен с разочарование, сякаш вече се беше примирила с провала на Парсивал. Да можеше ти да поемеш каузата ни. Може би ние. Неспособен да чуе и дума повече, Парсивал прекъсна разговора. Пристъпи до шосето и видя как кола с черен покрив, лъкатушеше далече от него между дърветата и изчезна зад някакъв завой. Не можеше да направи нищо, за да възвърне славата на своята фамилия. Шосе 9, Запад, Милтън, щата Нью-Йорк. Докато се движеха по второкласния път, тръгващ от Милтън, Габриела и Верлен бяха изпушили половината пакет цигари, изпълвайки Поршето с тежкия, лют тютюнев дим. Верлен открехна прозореца, за да влезе в колата малко леден въздух. Искаше му се. 375. Габриела да продължи своя разказ, но нямаше желание да я притиска. Изглеждаше му крехка и уморена, сякаш самият акт на разказване на миналото я изтощаваше, под очите и кратко се появиха тъмни кръгове и раменете и кратко леко се приведоха. Не издържаше и минута без цигара. Количеството дим, което се виеше из колата, дразнеше очите на Верлен, но като че ли нямаше особен ефект върху Габриела. Тя? Натисна гъста с намерение по-скоро да стигне манастира. Верлен погледна през прозореца към заснежената гора, която оставаше зад тях. Дърветата тръгваха от шосето нататък, ред подир ред оголени от зимата брези, захарен клен и дъб, които се простираха извън погледа на Верлен. Наблюдаваше банкета, търсейки следи дали. Вече са пристигнали, дървен знак за входа на манастира или поне църковна кула, която да се издига насред дърветата. Начертал беше още в апартамента си маршрута от Нью-Йорк до Света Роза, отбелязвайки мостовете и шосетата. Ако не бъркаше в преценката си, манастирът трябваше да бъде само на няколко километра северно от Милтън. Всеки момент щяха да стигнат. Погледнете в огледалото, каза Габриела с неестествено. Спокоен глас. Верлен се подчини. На известно разстояние ги следваше черен. Джип. Там са от последните няколко километра, каза Габриела. Изглежда не са се отказали от вас. Сигурна ли сте, че са те? Ако се опитам да избягам, каза тя, ще ни последват. Ако продължа напред, пристигаме в Света Роза едновременно и ще се сблъскаме там. И какво? Няма да ни пуснат, каза Габриела. Не и този път. Габриела натисна спирачката и изви кормилото, остро завивайки почекала. Поршето се завъртя на гумите си, описвайки полукръг по заснежения път, леко занасяйки от инерцията.
За миг колата се почувства освободена от гравитацията, в състояние на безтегловно. Падане върху леда, нищо повече от метална кутия, извъртаща се то надясно, то наляво като рибешка опашка, докато гумите търсеха сцепление. Габриела намали скоростта и стисна здраво кормилото, опитвайки да овладее положението. Когато то се стабилизира, тя. 376. Отново натисна гъста и колата тръгна още по-бързо, взимайки наклона на дълъг, полегът хълм с оглушителен шум от двигателя. Камъчетата на чакъла затръкаха по предното стъкло като залп от резки експлозии. Верлен погледна през рамо. Черният джип бе завил по пътя, следвайки ги на известно разстояние. Идват, каза той и Габриела даде газ, взимайки все повече преднина по възвишението. Когато пътят се раздвои, гористият гъсталък премина в бялата ширна долина, отвъд която някакъв порутен хамбър се открояваше в червено като локва кръв върху снега. Колкото и да обичам тази кола, тя няма капацитет за скорост, каза Габриела. Невъзможно е да им избягаме. Ще се наложи да намерим начин да се измъкнем. Или да се скрием. Верлен огледа долината. От шосето до хамбара нямаше нищо друго, освен голи замръзнали ниви. Зад хамбара пътят се извиваше по друго възвишение и запълзяваше като змия в горичка от вечно зелени храсти. Ще успеем ли да стигнем до върха? Попита Верлен. Май нямаме кой знае какъв избор. Габриела продължи покрай хамбара, където пътят бавно, но неотклонно ставаше все по-стръмен. Докато стигнат вечно зелените храсти, черният джип толкова беше напреднал, че Верлен вече можеше да различи чертите на мъжете на предните седалки. Пътникът до шофьора се наведе през прозореца, прицели се с пистолет и стреля, но не ги улучи. Не мога да карам по-бързо от това, каза Габриела и съвсем се отчая. С едната ръка на кормилото тя хвърли кожената си чанта на Верлен. Намерете пистолета ми. Вътре е. Верлен отвори ципа и взе да рови сред купища предмети, докато пръстите му не напипаха студен метал. Извади от дъното на чантата малък, сребърен пистолет. Стреляли ли сте преди? Никога. Ще ви кажа как, каза тя. Свалете предпазителя. А сега отворете прозореца. Дръжте здраво. Така, а сега подпрете ръката си. Докато Верлен нагласеше пистолета, мъжът от джипа отново се прицели. 377. Момент, каза Габриела, извив другото платно и забави скорост, давайки възможност на Верлен спокойно да се прицели в предното стъкло. Стреляйте, каза Габриела. Сега. Верлен се прицели в джипа и натисна спусъка. Предното стъкло се разби в паежина от нишки. Габриела натисна спирачката, а мерцедесът се удари в една мантинела и се преобърна няколко пъти на ръвното. Бронята се смачка от превъртането. Верлен загледа преобърнатото возило. Гумите му още се въртяха. Блестящ изстрел, каза Габриела и се изтегли в страни от пътя, изключвайки двигателя. Дайте ми пистолета. Трябва да се. Уверя, че са мъртви. Сигурна ли сте, че е разумно? Разбира се, труснато каза тя, взе пистолета и като се измъкна от колата, прескочи мантиналата. Елате, може и да научите нещо. Верлен последва Габриела по заледения хълм, стъпвайки в. Следите и кратко в снега. Погледна нагоре и видя скупчените тъмни облаци. Висяха ненормално ниско, сякаш можеха всеки миг да се спуснат над долината. Когато пристигнаха до колата, Габриела нареди на Верлен да изтърбуши с крак предното стъкло. С петата на белтинката си той поочисти стъклените парчета, а Габриела се наведе и надникна вътре. Оцели ли сте шофьора, каза тя и привлече погледа на Верлен върху мъртвия. Късметът на новака. И аз така казвам. Тя посочи втория, чието тяло лежеше на около 6-7 метра по-нататък, с лице в снега. С един куршум два заека. Вторият е излетял, когато колата се е блъснала. Верлен се изправи и затвори очи, неспособен да повярва, че е убил двама души. Задуха леден вятър и той не можеше да каже дали тялото му се свива от студа или от претърпения шок. Когато отново отвори очи, Габриела бе успяла да се вмъкне през вратата и в момента. Претърсваше джипа, след което се появи с някакъв спортен сак, сакът, който бе оставил в реното си предния следобед. Моят е, каза Верлен. Взели са го вчера, когато разбиха. Колата ми. Габриела дръпна ципа, извади папка и прегледа съдържанието и кратко. 378. Какво търсите? Нещо, което да ми обясни колко знае Парсивал, каза Габриела, разглеждайки документите. Тези видял ли ги е? Не, отвърна Верлен и надникна през рамото на Габриела. Не му ги дадох, но тези може и да са му ги дали. Габриела се извърна от катастрофиралата кола и се отправи обратно по заснежения хълм към Поршето. По-добре да побързаме, каза тя. За добрите сестри от Света Роза има още по непосредствена заплаха, отколкото си мислех.
През останалите няколко километра до манастира караше Върлен. Обърна Поршето и се отправи към магистралата. Всичко пред него бе тихо и спокойно. Редуващите се възвишения изглеждаха умиротворени под снежната пелена. Хамбарът се беше отпуснал на земята, самотен и изоставен, а натежалото от облаци небе бе като свод над тях. Освен няколкото дръскотини и дъвенето на двигателя, старото Порше се движеше с възхитителна пъргавина. Оказа се всъщност, че през последните 10 минути нищо не се беше променило особено, освен Върлен. Коженото кормило се хлъзгаше с ръцете му и той установи, че сърцето му лудобие. В ума му отново се появиха образите на мъртвите. Усетила интуитивно мислите му, Габриела каза, правилно постъпихте. Никога досега не бях държал пистолет. Бяха брутални убийци, каза делово Габриела, като че ли да ликвидира подобни мъже беше обичайно занимание за нея. В един свят на добро и зло не можеш да избягаш от избора си. Не мислех кой знае колко за избора. Това, продължи Габриела, ще се промени, ако останете с нас. Върлен намали скоростта и спря на знака стоп, преди отново да се включи в магистралата. До манастира оставаха само няколко километра пред тях. Евангелин от вашите ли е? Попита. Евангелин знае много малко за ангелологията. Докато беше дете, не и кратко казвахме нищо. Тя е млада и дисциплинирана, качества, които биха и кратко пречили, ако не беше изключително умна. Да я оставим в ръцете на сестрите от манастира, Света Роза, беше идея на баща и кратко. 379. Като католик той силно бе привързан към романтичното схващане, че младите дами най-добре се предпазват от опасностите, като бъдат скрити в манастир. Не можеше да не го направи. Беше италианец. Подобни схващания са в кръвта им. И тя го послуша. Моля. Вашата внучка се е отказала от всичко, за което си струва да се живее, само защото баща и кратко е казал така. Лука я доведе в Съединените щати, след като майка и кратко, моята дъщеря Анджела, беше убита. Сигурно възпитанието и кратко е било строго религиозно. Сигурно той е трябвало да я подготви от ранна възраст за евентуалното и кратко довеждане в манастира, Света Роза. Иначе не разбирам как в днешно време и в тази епоха младо момиче с нейните дарби може доброволно да дойде тук. Върлен каза, звучи доста средновековно. Но вие не познавате Лука, каза Габриела. И не познавате Евангелин. Привързаността им един към друг беше нещо забележително. Бяха неразделни. Мисля, че Евангелин би направила. Всичко, абсолютно всичко, което нареди баща и кратко, включително да. Посвети живота си на църквата. Пътуваха по магистралата в мълчание, двигателят на Поршето притракваше, от двете им страни се издигаха гори. Само преди час пътешествието изглеждаше странно спокойно. А сега всяка група дървета, всеки завой, всеки тесен път, който се вливаше в шосето. Представляваше възможност за засада. Върлен натисна гъста, пришпорвайки Поршето все по-бързо и по-бързо. На всеки няколко секунди проверяваше в огледалото, сякаш джипът можеше всеки миг да се появи и убийците да възкръснат от мъртвите. Манастир Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк. Евангелин и Селестин се носеха с асансьора към четвъртия етаж, каишката на техния кожен куфар вече се врязваше в рамото на Евангелин. Когато вратите се отвориха, старата монахиня спря. 380. Върви, скъпа моя, каза и кратко тя. Аз ще разсея останалите, за да можеш незабелязано да излезеш. Евангелин целуна Селестин по лицето и я остави в асансьора. В мига, в който Евангелин тръгна, Селестин натисна един бутон и вратите се затвориха. Евангелин остана отвън сама. Когато стигна до своята килия, Евангелин бързо отвори всички чекмеджета, събра ценните за нея предмети, броеница и малко пари, спестени през годините, и ги прибра в кожения куфар. Сърцето й заболя, като хвърли последен поглед на стаята си. До не отдавна вярваше, че никога няма да я напусне. Беше си представила, че животът пред нея се състои от безкрайна поредица ритуали, рутинни занимания и молитви. Всяка сутрин да се събужда за молитва. И всяка вечер да заспива в стая, от която се вижда тъмното присъствие на реката. Само за една нощ тези толкова сигурни неща се стопиха, разтвориха се като леда в течението на Хътсън. Мислите на Евангелин бяха прекъснати от голяма какофония и суетене на двора. Изтича от стаята си, отвори един прозорец в коридора и погледна долу, където на извитата като подкова алея пред Дева Мария на Ангелите спря шествие от черни пикали. Вратите им се отвориха и на манастирската мурава изскочи група странни същества. Евангелин присви очи да ги види по-ясно. Бяха с еднакви черни одежди, които се влъчеха през снега, докато вървяха с черни кожени ръкавици и военни буйни бутуши.
Докато прекосяваха двора и приближаваха към манастира, Еванджелин забеляза, че броят им бързо се множи, пристигаха още и още, сякаш притежаваха способността да изникват от ледения въздух. И всъщност, докато облеждаше периферията на манастирските земи, тя видя как. Създанията излизаха от притъмнелите гори, прехвърляха се през каменния зид и минаваха през огромната желязна порта на пътя. Вероятно бяха чакали скрити там от часове. Манастирът Света Роза беше изцяло заобиколен от гибурини. Стиснала здраво кожения куфър, Еванджелин оплашено се дръпна от прозореца и хукна по коридора, чукайки на вратите, за да извика сестрите, заети с учение и молитви. Включи всички лампи на най-високата степен, ярко осветление, което буквално унищожи с един замах атмосферата на уют на четвъртия етаж и показа увехтелите килими, олющената боя, сивкавото еднообразие на. 381. Затворения им живот. Ако имаше нещо, което да бяха научили от предишната атака, то това беше фактът, че сестрите трябва незабавно да напуснат манастира. Усилията на Еванджелин изкараха старшите сестри от стаите им. Те стояха в коридора, облеждаха се крайно объркани, с разчорлени непокрити коси. От някъде в далечината Еванджелин чу Филомена да зове сестрите на борба. Тръгвайте, нареди Еванджелин. Слезте по задното стълбище към първия етаж и следвайте заповедите на майка Перпетуа. Доверете ми се. Скоро ще разберете. И като се въздържа да ги поведе сама, Еванджелин разбута. Скупчилите се жени, проправи си път към дървената врата в края на коридора, отвори я и затича по виещите се стъпала нагоре. Стаята на върха на кулата беше ледено студена и потънала в мрак. Еванджелин коленичи пред тухлената стена и извади камъка от скривалището си. В нишата на стената, напахана на безопасно място, намери металната кутия с ангелоложкия дневник и снимката в него. Отгърна на последната четвърт от дневника. Там бяха научните бележки на майка и кратко, преписани от Габриела с ясния и кратко, точен почерк. Майка и кратко беше умряла именно заради тези редици от числа. Еванджелин трябваше да ги запази. Прозорците на кулата бяха заскрежени, с изписани по стъклата синьо-бели фрактали. Еванджелин опита да изчисти издъха си кръгче в скрежа, търкайки стъклото с длан, но то остана замъглено. От страх да не би да не види двора, тя свали обувката си и разби прозореца с тока, като почисти набързо счупените парчета от рамката и си оформи малка, но прозрачна наблюдателница към двора. В кулата нахлуха пещ студен въздух. Виждаше долу реката и гората, които обикаляха като срамка двора от трите му страни. Създанията се бяха събрали в средата на терена, множество фигури с тъмни дрехи. Дори и от това разстояние, с скъсен ръст, те предизвикаха ледени тръпки по тялото на Еванджелин. Бяха се събрали 50, може би дори 100 създания под прозореца и бързо се нареждаха в редици. Внезапно, сякаш по команда, те свалиха едновременно огромните си наметала. Под наметалата създанията бяха голи, кожата им хвърляше лъчисти кръгове по снега. Застанали изправени с 382. Тебеширената си кожа и нечовешкия ръст, те наподобяваха древногръцки статуи, подредени на някаква пуста алея. Огромни, островърхи червени крила се разтваряха по гърбовете им, напластените им пера бляскаха като кръв на едва просветващото утринно слънце. В миг тя разбра кои са създанията, защото съзря приликата им с ангелските същества, които бе наблюдавала в склада в Нью-Йорк заедно с баща си. Единствената разлика беше, че през годините, откакто за последен път бе зърнала подобно създание, от момиче тя се беше превърнала в жена, промяна, направила я податлива на селаст, каквато не бе изпитвала никога преди. Телата им бяха изумително прекрасни, толкова чувствени, че през нея премина силна тръпка на купнеж. И все пак, дори през мъглата на своето желание, Еванджелин установи, че всичко в тях, от начина, по който стояха до огромния размах на крилата им, я изуми като чудовищно. Пое дълбоко дъх, за да успокои мислите си и да улови някакъв особен мирис, на глинеста пръст, на въглища, ясен мирис на пушек. Огледа земята долу и забеляза пред манастира скупчени група създания да разпалват пламъци с крилата си. Мъждукъщият огън се разгаряше все повече и повече. Дяволите атакуваха. Еванджелин пъхна ангелоложкия дневник в кожения куфър и хукна надолу по стъпалата на кулата, от които се стигаше право в молитвения параклис. Докато слизаше, миризмата на огън ставаше все по-осезаема, а по цялата шахта на стълбището нагоре се заизвиваха плътни кълбадим. Нямаше как да разбере със сигурност. Докъде е стигнал огънят и когато се досети, че може да попадне в капан, Еванджелин ускори крачка, стиснала още по-здраво под мишница кожения куфър. Въздухът се сгъсти, докато тя тичаше надолу последващия ред стъпала, потвърждавайки усещането и кратко, че огънят, поне за момента, е обхванал само по ниските места в манастира. Дори и така обаче изглеждаше невъзможно пламъците да са се издигнали толкова бързо и с такава сила. Тя си спомни
Създанията, които стояха пред огъня и размахваха мощните си криле, разпалвайки пламъците все повече и повече. Изтръпна. Гиборимите. Нямаше да спрат, докато целият манастир не се превърнеше в пепел. Манастир Света Роза. 383. Милтън, щата Ню Йорк. Верлян едва успя да разчете думите Света Роза, изписани върху богато украсената входна порта от ковано желязо, толкова гъст беше димът, който се носеше от манастира. Редом с дебелия зид от варовик видя своето съсипано рено, прозорците бяха счупени. Сигурно през нощта се бе напълнило със сняг, но си стоеше там, където го бе паркирал. Вратата към манастира беше отворена и докато паркираха колата, Верлен се гледа пред църквата редицата от черни пикапи, спрели един подир друг. Видяхте ли онази кола? Попита Габриела и посочи бял. Ягуар, скрит в листъка в края на алеята за коли пред манастира. Принадлежи на Отърли Григори. Роднина на Парсивал. Сестра му, каза Габриела. Имах огромното удоволствие да я познавам във Франция. Габриела взе пистолета си и излезе от Пуршето. Ако тя е тук, можем да предположим, че и Парсивал е тук и че именно двамата стоят зад този пожар. Верлен погледна зад Габриела към манастира, който беше малко по-нататък. Дим обгръщаше горните етажи на сградата и въпреки, че забеляза някакво движение в двора, бяха прекалено далеч, за да разбере какво става. Излезе от колата и тръгна подир Габриела към манастира. Какво правите? Попита тя и го изгледа скептично. Идвам с вас. Трябва да съм сигурна, че чакате в колата. Щом намеря Еванжелин, ще трябва мигновено да тръгнем. Разчитам на вас това да стане. Обещайте ми да останете тук. И без да чака отговор, Габриела се завлече към манастира, като мушна пистолета в джобана. Дългото си черно пълто. Верлен се облегна на един пикап и проследи с очи Габриела, докато не изчезна зад манастира. Изкушаваше се да я последва вътре въпреки указанията и кратко, но вместо това мина през редиците от черни пикапи и се опъти към белия ягуар. Заслони очите си с ръце и надникна през прозореца. На бежувата кожа на седалка лежеше папката с неговите проучвания, с фотокопия на тракийската монета на корицата. Опита да отвори вратата, но установи, че е заключена, и се. 384. Огледа наоколо за нещо, с което да я разбие. И точно тогава забеляза, че към колата иде Парсивал Григори. Верлен бързо се скри зад каменния зид, който заобикаляше. Земите на манастира вече много попредпазлив, отколкото предната вечер. Приближавайки все повече към манастира, чуваше как кецовете му скърцаха по заледената коричка на снега. Спря до някакъв отвор в зида, от който се излизаше на муравата. Остана удивен от сцената пред себе си. Гъст черен дим се извиваше над лумналия пожар, пламъците бяха обхванали целия манастир. За негово изумление армия от създания, същите като онези, които бяха убили с Габриела, гъмжеше около манастира, поне стотина крилати влечугоподобни чудовища се бяха събрали за атака. Напрегна очи да види сцената по-ясно. Съществата представляваха хибрид между птица и звяр, равни части от човек и чудовище. На гърба имаха крила, огромни и червени. Бяха обгърнати в толкова ярка светлина, че тя ги покриваше като бляскав вуал. Въпреки че Габриела му беше обяснила с най-големи подробности какви са гиборимите и той бе разпознал в тях същите твари, които бе зърнал. Предната нощ във влака, сега осъзна, че поне до този момент не беше. Вярвал, че съществуват толкова много от тях. През пламъците и дима Верлен съгледа все нови и нови гиборими. Един по един те нападаха манастира, огромните им крила се размахваха силно и яростно. Телата им се повдигаха високо и леко на вятъра, въздушни като хвърчила, които връхлитат върху сградата. Изглеждаха невероятно безтегловни, сякаш телата им бяха нематериални. Движенията им бяха така координирани, толкова мощни, че Верлен тутък си разбра колко невъзможно е да бъдат победени. Летежът им за атака наподобяваше балет, издигаха се от земята в изящна оркестрация на насилието, всяко създание след другото, с все посилното разгаряне на пламъците. Верлен гледаше изумен опустошението. Едно от създанията остана по-назад от останалите, в края на гората. Решен да го разучи, Верлен хлътна в гъсталака зад каменния зид и се приближи до съществото, докато не се озова на по-малко от 15 метра отзад, скрит в храстите. Видя колко са изискани чертите му, орлов нос, златни кадри, ужасяващо червени очи. Той задиша дълбоко, поемайки сладостния аромат от тялото му. 385. Габриела му беше казала, че ароматът е наречен амброзиален от ония, има ли щастието или нещастието да се сблъскат с тях. Тутък си. Осъзна опасната привлекателност, която създанието притежаваше. Верлен си беше представил, че са отблъскващи, погрешка заченати деца на едно огромно историческо недоразумение, осъкътени хибриди между сакралното и светското. Не беше помислил, че ще му се сторят.
толкова красиви. Изведнъж създанието се обърна. Със стремителен замах то хвърли поглед към гората, сякаш усетило присъствието на Верлен сред вечнозелените храсти. Отривистото движение на Гиборима. Разкри част от кожата на шията му, дългата тънка ръка, очертанията на тялото му. Великанът се придвижи към Зига, червените му крила трептяха зад него, и тогава Верлен загуби всякаква представа защо бе тук, какво искаше и какво щеше да направи след това. Знаеше само, че трябва да се страхува, но с приближаването на Гиборима, кожата му хвърляше някакво сияние върху земята, Верлен почувства как върху него се спуска някакво призрачно спокойствие. Опустошителното, проблясващо зарево от пожара бушуваше, осветяваше създанието и се примесваше с присъщото му вътрешно сияние. Верлен стоеше хипнотизиран. Вместо да побегне, както знаеше, че трябва да постъпи, той поиска да се приближи още повече до създанието, да докосне голото, бледо тяло. Пристъпи напред от безопасната сянка на гората и застана пред Гиборима, сякаш да му се предаде. Втренчи се в. Стъкловидните му очи, сякаш търсеше отговор на една мрачна и пълна с насилие загадка. Онова, което Верлен намери там, го изуми повече от всичко. Вместо злорадост, взорът на създанието съдържаше плашеща животинска безпаметност, вакуум, който не беше нито злонамерен, нито благосклонен. Сякаш създанието бе лишено от способността да проумее какво става пред него. Очите му бяха обективи, през които се вижда чистата пустота. Съществото не забеляза Верлен. По-скоро погледна зад него, сякаш Верлен беше просто част от гората, дънер или разлистено клонче. Едва сега Верлен разбра, че се намира в присъствието на създание без душа. С едно бързо движение създанието разтвори червените си крила. Завъртайки едното, после и другото си крило така, че по тях да премине ярката светлина от огъня, чудовището набра сила, скочи от. 386. Земята, леко и въздушно като пеперуда, и се присъедини към останалите в атаката. Молитвеният параклис, манастира Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк, Евангелин завари молитвения параклис потънал в дим. Опита да диша, но се задуши от горещия, отровен въздух. Той опърли кожата и кратко и залютя в очите и кратко така, че само за секундите се напълниха със сълзи. През мъглата успя да различи силуетите на сестрите, наредили се в параклиса. Стори и кратко се, че всяка одежда прелива в следващата и се получава едно непрекъснато черно петно. Мека димна светлина се процеждаше в църквата и се стелеше над олтара. Защо сестрите бяха останали насред пожара, бе непонятно за нея. Не излезеха ли, щяха да. Загинат от пушека. Объркана, тя побягна през църквата, но се спъна в нещо и се строполи тежко на мраморния пот, удрейки брадичката си. Коженият куфър се изтръгна от ръката и кратко и полетя настрани в мъглата. За нейно ужас и зад дима в нея се вторачи лицето на сестра Людовика, вледенена от страх. Евангелин се беше спънала в тялото на старицата, чиято инвалидна количка бе прекатурена на едната си страна, едното колело още се въртеше. Евангелин се наведе над Людовика и като положи ръце върху топлите и кратко страни, започна да мълви молитва, последно с Богом на най-възрастната от старшите сестри. После нежно притисна клепачите на Людовика и затвори очите и кратко. Изправи се на четири крака и заразглежда доколкото бе възможно сцената през дима. Подът на молитвения параклис бе осеян с тела. Изброи четири жени, които лежаха на разстояние една от друга на пътеките между пейките, умрели от задушаване. Евангелин усети как в нея се надига вълна на отчаяние. Гиборимите бяха пробили. Огромни дупки в останалите прозорци с ангелските сфери. Бомбардирайки телата с парчета греди и зидария. Цветни парчета от витражите бяха разпилени от единия до другия край на параклиса като цветни стъклени бомбони по белия мраморен пот. Пейките с възглавничките за коленичене бяха изпочупени, малкият златен. 387. Часовник с махало, разбит, мраморните ангели са борени. От зеща в прозорец дупка се виждаше муравата пред манастира. Създанията се бяха скупчили над заснежената земя. Димът се издигаше към небето и кратко напомни, че пожарът още гори. Гледката бе тъй страшна, че Евангелин не можеше да си поеме дъх. Пориви. Леден вятър връхлитаха опустелия параклис, носеха се през руините. А най-лошото бе, че на местата за коленичене пред нафора нямаше никого. Веригата от непрекъсващи молитви беше заличена. Ниско до пода въздухът беше малко по-хладен, димът не така гъст, затова Евангелин пак легна по корем и запълзя по мрамора да потърси кожения куфар. Пошекът изгаряше очите и кратко, ръцете я боляха от напрягане. От пошека познатият допреди малко параклис се беше превърнал в пълно с опасности място, аморфно, мъгляво минирано бойно поле, пълно с невидими капани. Притиснеше ли я димът, рискуваше да загуби съзнание като останалите. А продължеше ли да пълзи право към Дева Мария на ангелите, за да излезе, можеше да загуби скъпоценния куфар.
Най-накрая Еванжелин долови някакъв метален блясък, медните закопчалки на кожения куфар просветваха от пламъците. Тя се присегна и сгръбчи дръжката, забелязвайки, докато го придърпваше към себе си, че кожата е опърлена. Вдигна се от земята, покри носа и устата си с ръкав в опит да се предпази от дима. Спомни си. Въпросите, които Верлени кратко беше задал в библиотеката, при пряното му любопитство за местонахождението на печата върху рисунките на майка Франческа. Последната картичка на баба и кратко потвърждаваше теорията на Верлен, архитектурните чертежи са били направени с цел да се отбележи скрит предмет, нещо, което майка Франческа беше заровила и пазила близо 200 години. Прецизността, с която бяха изработени картите на Параклиса, не оставяше почти никакво съмнение. Майка Франческа беше скрила нещо в шкафа с осветената нафора. Еванжелин изкачи стъпалата към алтара, проправяйки си път през дима към изящно украсения шкаф. Той се намираше високо върху мраморна колона, вратичките и кратко, инкрустирани с златните букви Алфа и Омега, началото и края. Беше с размери, достатъчно големи да поеме нещо скъпоценно. Еванжелин пъхна кожения куфар под мишница и дръпна вратичките. Бяха заключени. 388. Внезапно някаква врява предупреди Еванжелин за ново присъствие в Параклиса. Тя се обърна точно когато две създания нахлуха през единия от витражите, разбивайки сияйната плоча на първата ангелска сфера така, че по монахините се посипаха парченца златно, червено и синьо стъкло. Еванжелин се скри зад алтара и усети как кожата на гърба и кратко настръхна, докато разглеждаше ги боримите. Бяха още по-едри, отколкото изглеждаха от кулата, високи и гъвкави, с огромни червени очи и бързи тъмночервени крила, обгърнали раменете им като плащове. Няколко гиборими грабнаха възглавничките за коленичене. Захвърлиха ги на пода и започнаха да ги тъпчат, докато останалите от тях обезглавиха мраморната фигура на ангел и с един зловещ замах разделиха главата от тялото. В далечния край на Параклиса друго. Създание хвана за основата златен свещник и го запрати с необикновена сила към един цветен витраж с прекрасния образ на архангел Михаил, който заемаше една цяла стена на Параклиса. Стъклото се разби мигновено, въздухът се изпълни с някакъв мелодичен пукот, сякаш изведнъж запяха хиляда цикади. Зад алтара Еванжелин притискаше кожения куфар до гърдите си. Налагаше се внимателно да премерва всяко свое движение. И най-слабият шум би подсказал на създанията за нейното присъствие. Тя огледа Параклиса, за да намери най-добрия път за бягство, когато изведнъж съгледа Филомена, приклекнала в единия ъгъл. Филомена бавно вдигна ръката си в знак да се спре, да наблюдава и да чака. От скришното си място до табернакула, дарохранилницата, Еванжелин загледа как Филомена пълзи по мраморния път на алтара. И тогава с едно движение, стряскащо със скоростта и прецизността си, Филомена скрапчи монстранцата, златния реликвариум, поставен високо над алтара. Монстранцата беше от чисто злато с размерите на голям свещник и със сигурност изключително тежка. Независимо от това Филомена я вдигна над главата си и я разби в мраморния пот. Тъй като беше от чисто злато, самата дарохранилница не се повреди от удара. Малкото кристално око в центъра обаче, орбитата с хостията, се разби. От своето прикритие Еванжелин чу отчетливо как стъклото се счупи. Постъпката на Филомена беше толкова светотатствена, толкова страшна като насилие над молитвите на сестрите и тяхната вяра, че 389. Еванжелин направо се смрази от изумление. Наслед цялото това разрушение и ужаса от смъртта на сестрите като че ли нямаше причина за повече вандализъм. Въпреки това Филомена продължи да се занимава с монстранцата, разчиствайки стъклата. Еванжелин се измъкна от прикритието си, слисана от безумието, обзело Филомена. Движенията на Филомена привлякоха вниманието на създанията. Те се насочиха към нея, крилата им с цвят на цинобър пулсираха ведно с дишането им. Изведнъж едно от тях се нахвърли върху Филомена. Обзета от фанатизма на своята вяра и от сила, каквато Еванжелин никога не си беше представила, че е способна да покаже, Филомена се освободи от чудовищната прегръдка и с изящен замах улови крилата на създанието, осука ги и ги дръпна. Огромните червени крила се откъснаха от тялото на създанието. Гиборимът падна на пода и се затърчи в увеличаваща се локва от гъста синя течност, която се изливаше от раната, докато той крещеше в ужасяваща, задушаваща го агония. Еванжелин изпита чувството, че се спуска в някакво подобие на ада. Най-същеният им Параклис, храмът на всекидневните им молитви, беше осквернен. Филомена бързо се върна към дарохранилницата. Разчисти пропуканата кристална обвивка и в един миг най-триумфално извади нещо. Еванжелин се взря да види какво държи Филомена в ръката си, беше малък ключ. Загадките с ключовете и писмата, с които се беше сблъскала през изминалите дни, дойдоха в повече на Еванжелин. Филомена се беше порязала от стъклата и покитките и ръцете и кратко се стичаха ивици кръв.
И докато гледката на подобно разчленяване бе дълбоко отблъскваща за Евангелин, тя едва си наложи да погледне към обезобразеното тяло на създанието с откъснатото от тялото крило, Филомена сякаш ни най-малко не бе обезпокоена. И все пак, дори в страха от насилието, което съзираше. Евангелин се зарадва от намереното от Филомена. Филомена повика Евангелин да се приближи, но Евангелин не може да направи нищо, оцелелите създания я нападнаха, разкъсаха дрехите и кратко като ястреби, пируващи с някой гризач. Черният плат на одеждите и кратко се покри сякаш с наметка от мазни червени крила. И тогава Евангелин видя как Филомена се изтръгва от бъркотията. Сякаш събрала последни сили, тя хвърли ключа към Евангелин. Евангелин го грабна от пода и се скри зад мраморната колона. 390. Студена светлина се спусна над изсушеното, овъглено тяло на сестра Филомена. Зловещите ги борими се бяха отнесли с разпарени крила към центъра на параклиса, сякаш всеки момент щяха да се вдигнат във въздуха. Евангелин се втурна към вратата и видя група сестри, събрани на входа. Поиска да извика и да ги предупреди, но още преди да отвори уста, мнозинството от униформени жени се раздели и от периферията на тълпата се появи сестра Селестин в инвалидната си количка, бутана от помощнички. Беше без було и чисто бялата и кратко коса подсилваше тъгата, изписана по лицето и кратко, помощничките забутаха стола с Селестин към основата на алтара, а зад нея пътят и кратко затваряше от морето черни одежди и бели беула. Гиборимите също се гледаха Селестин, докато помощничките и кратко насочваха инвалидната количка към алтара. Жените запалиха няколко свещи и с увъглени от пожара парчета дърво нарисуваха няколко символа по мраморния пот около Селестин, таинствени печати, които Евангелин разпозна, същите като онези в ангелоложкия дневник, който баба и кратко беше дала. Много пъти бе гледала тези символи, но така и не бе научила значението им. Изведнъж Евангелин усети ръка на рамото си и като се обърна, се озова в прегръдките на баба си. В един кратък миг ужасът, който бе изпитала, се стопи и Евангелин се превърна просто в млада жена в прегръдките на любимата си баба. Габриел я целуна, а после бързо се обърна към Селестин, наблюдавайки действията и кратко с разбиране. Евангелин се взря в баба си със свито сърце. Макар и да изглеждаше по-стара и да беше на вид по-слаба, отколкото Евангелин си я спомняше, в прегръдката на Габриела тя усети същата близост. Искаше и кратко се да поговори насаме с баба си. Имаше въпроси, които да и кратко зададе. Какво става? Попита Евангелин и загледа тварите, които подозрително крутуваха. Селестин е поръчала да се направи магически квадрат в свещен кръг. Това е подготовка на церемония за призоваване. Помощничките донесоха венец от лилии за Селестин и го положиха върху белите и кратко коси. Габриела продължи, в момента поставят корона от цветя на главата на Селестин, която символизира девствената чистота на призоваващата. Познавам. 391. Подробно ритуала, макар никога да не съм виждала как го изпълняват. Призоваването на ангел може да донесе мощна подкрепа и да прочисти в миг враговете ни. В ситуация като тази сега, обсъден манастир от нападатели, надвишаващи по брой обитателите на Света Роза, това може да бъде много полезна мярка, може би единствената, която да доведе до победа. И все пак е немислимо опасно, особено за жена на възрастта на Селестин. Опасностите обикновено далече превишават ползите, особено когато се призовава ангел с цел да се сражава. Евангелин се обърна към баба си. Златен медальон, съвсем същият като медальона, който тя бе дала на Евангелин, блестеше на шията на Габриела. А Селестин предвижда, каза Габриела, именно битка. Но гиборимите изведнъж така притихнаха, Селестин ги хипнотизира, каза Габриела. Казва се гиборимска магия. Учихме го като момичета. Виждаш ли ръцете и кратко? Евангелин напрегна очи да види Селестин в количката. Ръцете и кратко бяха сплетени отпред на гърдите, с двата показалеца насочени към сърцето. Това моментално вцепенява гиборимите, обясни Габриела. Само след миг обаче магията ще изчезне, затова Селестин трябва много бързо да действа. Селестин светкавично вдигна ръцете си във въздуха, освобождавайки гиборимите от магията. И преди да успеят да подновят атаката си, тя заговори. Гласът и кратко проехтя под сводестия. Параклис. Латинският беше познат на Евангелин. Тя разпозна в тези думи магическа формула и за нейно удивление магията започна да действа. Проявлението и кратко започна като лек бриз, най-нежен порив на вятъра, и само за секунди прерасна в буря, която се изви през нефа. В Анджелида, ки кастъл си есмей, митияй бияй си омми есесу мпияй тияйти есу пиаренеи, айалел омми си уести одияй, аридзии, итидзиу биаренеи, трин. 392. Избликна ослепителна светлина в центъра на извилия се вятър се появи бляскаво сияйна фигура и увисна във въздуха над Селестин.
Евангелин забрави за опасността, придружаваща призоваването, опасността от създанията, които ги заобикаляха от всякъде, без да може да откъсне очи от ангела. Беше огромен, със златни крила, чиято дължина без диаметър на високия централен купол, а ръцете му бяха разтворени в жест, който като че ли приканваше всички да се приближат. Ангелът сиеше с ярка светлина, одеждите му горяха по-ярко от пламък. Светлина обля монахините, покри мраморния пот на църквата, блещукаща и течна като лава. Тялото на ангела изглеждаше едновременно и от плът, и ефирно. То се носеше над събраното множество и все пак Евангелин имаше чувството, че вижда през него. А най-странното беше, че ангелът започна да приема чертите на Селестин, възстановявайки външния и кратко вид на млади години. И понеже ангелът се превръщаше в точно копия на призоваващата, в една златисто отцветена близначка на Селестин, Евангелин най-сетне успя да види девойката, която на времето е била монахинята. Ангелът се носеше във въздуха, бляскащ и ведър. Когато заговори, гласът му прозвуча сладко и напевно в църквата, вибрираше с неестествена красота. Той каза: "За добро ли ме призоваваш?" Селестин стана от стола си с удивителна лекота. Коленичи в кръга от свещи и бялата и кратко роба се надипли около нея. Призовавам те като слуга на Бога, за да изпълниш Божието дело. В неговото свято име, каза ангелът, питам дали намеренията ти са чисти. Чисти като неговото свято слово, отвърна Селестин, а гласът и кратко укрепна и стана звънлив, сякаш присъствието на ангела и кратко бе вдъхнало сила. Не бой се, защото аз съм пратеник на Бога, каза ангелът с глас като пречиста музика. Пея във възхвала на Господа. Силен порив на вятъра изпълни църквата с музика. Хранителю, обърна се към него Селестин. Нашето светилище е осквернено от дракона. Нашите сгради са опожарени. 393. Нашите сестри са избити. Както архангел Михаил смачка главата на змията, така и аз те моля да смажеш тези нечестиви нашественици. Насочи ме, каза ангелът и запляска с крила, а гъвкавото му тяло се извива въздуха. Къде се крият тези дяволи? Те са тук, връхлитат ни и опустошават неговото светилище. Светкавично, тъй бързо, че Евангелин не успя да реагира. Ангелът се превърна в огнена стена, която се разцепи на стотици огнени езици и всеки пламък се преобрази в един напълно оформен ангел. Евангелин хвана Габриела за ръката, за да не я отнесе вятърът. Очите й кратко горяха, но тя не можеше да се извърне, докато бойните ангели се спуснаха с вдигнати мечове върху параклиса. Монахините побегнаха ужасени във всички посоки, паника, която в миг изтръгна Евангелин от транса, в който бе изпаднала по време на призоваването. Гиборините бяха поразени в полет и мъртвите им тела рухнаха върху алтара. Габриел изтича към Селестин, Евангелин не последва. Старата монахиня легна на мраморния пот, белите и кратко одежди, разпрострени около нея, венецът от лилии изкривен. Като погали Селестин по лицето, Евангелин усети как гори кожата и кратко, сякаш призоваването я беше обгорило. Разгледал по-отблизо и се опита да разбере как една крехка, смирена жена като Селестин бе имала силата да победи подобни зверове. Кой знае защо в урагана на призоваването свещите не бяха угаснали, сякаш мощното присъствие на ангела не се беше пренесло във физическия свят. Те трептяха ярко и осветяваха кожата на Селестин, която сияеше като на жив човек. Евангелин подреди одеждите на монахинята, нежно надипляйки бялата тъкан. Ръката на Селестин, гореща само преди секунди, беше изстинала напълно. Евангелин не можеше да е сигурна, но и кратко се стори, че очите на Габриела се изпълват със сълзи. Това бе блестящо призоваване, приятелко, прошепна тя. Наведе се и целуна челото на Селестин. Просто блестящо. В рамките само на един ден сестра Селестин се бе превърнала в истинския пазител на Евангелин, беше я превела през хаоса и я бе оставила на правилния път. Като си спомни Филомена, младата жена разтвори ръка и подаде ключа на баба си. Откъде го взе? Попита Габриела. 394. От дарохранилницата, отговори Евангелин и посочи парченцата кристал по пода. Беше вътре. Значи там са го пазили, каза Габриела и обърна ключа в ръката си. Отида до дарохранилницата, пъхна ключа в ключалката и отвори вратичката. Вътре имаше малка кожена кесия. Няма какво повече да правим тук, каза Габриела. И като даде знак на Евангелин да я последва, каза: Ела, незабавно трябва да тръгнем. Още не сме в безопасност. Манастир Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк. Верлен прекоси муравата пред манастира. Краката му затъваха в снега. Секунди преди това целият терен направо се огъваше под тежеста на атаката. Стените на манастира бяха погълнати от пламъци, дворът бе пълен с зли, воинствени създания. После, за негово безкрайно удивление, битката бе спряла.
в миг огънят изчезна. Във въздуха и остави опушени тухли, с къщ метал и мирис на изгоряло. Плескащите крила на създанията стихнаха насред полета. Диборимите изпопадаха по земята, сякаш поразени от електрически ток, оставящи купища осъкатени тела върху снега. Верлед наблюдаваше с мълчания двор. Последните вълма от дим се разсейваха в следобедното небе. Той тръгна към едно от телата и клекна до него. Имаше нещо странно във вида на създанието, изчезнало беше не само сиянието, но и цялото тяло физически се беше променило. В смъртта кожата бе изпъстрена с несъвършенства, лунички, бенки, белези, петна с тъмни косми. Прозрачното бяло на ноктите бе потъмняло, а когато Верлен обърна тялото ничком, откри, че крилата напълно са изчезнали и на тяхно място има червен прах. Живи създанията бяха получовеци-полуангели. Мъртви те изцяло приличаха на човеци. Гласове в отдалечения край на църквата отклониха вниманието на Верлен от тялото. На двора се събраха останалите обитатели на манастира Света Роза и започнаха да влачат телата на гиборимите към речния бряг. Верлен потърси сред тях Габриела, но не я откри никъде. Бяха десетки монахини, всичките с дебели палта и бутуши. Жените проявяваха огромна решителност пред неприятната задача. 395. Като се организираха на малки групи и без да се бавят, се заловиха за работа. Тъй като телата бяха големи и тежки, нужни бяха четири сестри да пренесат едно създание. Сестрите бавно влачеха труповете по земята към брега на Хъдсън, като правеха пътечка в утъпкания снег, който се превръщаше в лед. След като натрупаха създанията едно враз друго под клоните на една бреза, те ги изтъркаляха в реката. Телата потънаха под гладката като стъкло повърхност, сякаш към тях бяха привързани уловни тежести. Докато монахините работеха, от църквата се появи Габриела заедно с млада жена. Лицата и на двете бяха почернели от дима. Той разпознал младата жена чертите на Габриела, формата на носа, издадената брадичка, високите скули. Беше Еванжелин. Елате, каза Габриела на Верлен, стискайки кафяво кожено кофарче под мишница. Да не губим време. Но Поршето има само две седалки, каза Верлен, осъзнавайки проблема в мига, в който го изрази с думи. Габриела замръзна на място, сякаш неспособността да предвиди. Дилемата я озадачи повече, отколкото и кратко се искаше. Проблем ли има? Попита Еванжелин и Верлен още веднъж се почувства привлечен от музиката на гласи кратко, ведростта в поведението и кратко, призрачната сянка на Габриела върху чертите и кратко. Колата ни е твърде малка, каза Верлен. За момент Еванжелин го погледна замислено, сякаш го поглъщаше вътре в себе си и го разглеждаше, за да види дали той е същият мъж, когато бе срещнала преди ден. Когато се усмихна, той разбра, че не е сбъркал. Нещо помежду им наистина се бе случило. Последвайте ме, каза Еванжелин, обърна се и бързо тръгна. Прекоси двора съвсем целенасочено, малките и кратко черни обувки. Потъваха в снега. Верлен бе готов да я последва където и да отиваше тя. Като се промуши между два черни пикъпа, Еванжелин ги поведе по заледена алея и влезе през страничната врата на тухлен гараж. Вътре въздухът беше студен и чист, без примес от гъстия миризлив пушек. Еванжелин взе връзка с ключове от някаква кукичка и ги разтърси. Качвайте се, каза тя и посочи кафявата лимузина с четири врати. Аз ще карам. 396. Едно превод Огняна Иванова, Б. Ист. Две моля Фр. Б. Пр. Три от Лът, Ангеле Господен, който си мой закрилник, мен, който съм отдаден на теб с върховно благоговение, просветли ме, пази ме, напътствай ме и ме направлявай. Превод Цвета Ценева, Б. Ист. 397. Небесният хор. Мансардата на семейство Григори, Горен Ист Сейт, Ню Йорк, 24 декември 1999 година, 12 часа и 41 минути след обед. Не след дълго ангелът запя. Гласът му се извисяваше и се снишаваше ведно с лирата. Поведение от тази. Божествена хармония, другите се присъединиха към него. Всеки глас се издигаше, за да създаде музиката на небето сливане, подобно на събора, описан от Даниил, 10 пъти по. 10 000 ангели, едно облажение от отец Клематис от Тракия бележки. По първата ангелска експедиция. 398. Парсивал стоеше в спалнята на майка си, пестеливо мебелирано и безупречно бяло пространство на самия връх на мезонета. През една стъклена стена се виждаше градът, сив мираж от сгради, забудени в синото небе. Следобедното слънце се плъзгаше по серия офорти от Гюстав Доре на далечната стена, подаръци от бащата на Парсивал от преди много години. На офортите бяха изобразени легиони от ангели, облечени от слънчева светлина, наредени в кръгове един подир друг крилати пратеници, образи, сякаш оголемени заради въздушната атмосфера в стаята.
Навремето Парсивал беше изпитвал някакво родство с ангелите върху картината. В сегашното си състояние обаче направо не му се искаше да ги погледне. Снежа се беше излегнала на кревата си и спеше. В дремката крилата и кратко се бяха прибрали като гладка кожа на гърба и тя приличаше на невинно и добре охранено дете. Парсивал постави ръка на рамото и кратко и когато промълви името и кратко, тя отвори очи и сякаш го запечата в втренчения си поглед. Цялостната аура на покой, която я обгръщаше, се стопи. Тя седна в леглото, отвори крилата си и ги нагласи около раменете. Бяха съвършено добре поддържани, пластовете разноцветни пера безупречно подредени, сякаш преди лягане ги почистваха. Какво искаш? Попита Снежа и изгледа Парсивал отгоре додолу, като че искаше в пълна степен да възприеме разочаруващия му вид. Какво се е случило? Изглеждаш ужасно. Старейки се да се владее, Парсивал каза, трябва да говорим. Толкова рано. Каза Снежа. Премести краката си до ръба на леглото, изправи се и отиде до прозореца. В гъснещата светлина крилата и кратко се отразяваха с блясъка на Перла. Нямаше да те безпокоя, ако не беше спешно, каза. Парсивал. Къде е отърли? Попита Снежа и хвърли поглед зад Парсивал. Върнали се от задачата по възстановяването. Гори от нетърпение да чуя подробностите. Много отдавна не бяхме използвали гиборините. Снежа погледна Парсивал и той тутък си разбра колко е разтревожена. Трябваше сама да отида, каза тя с бляскащи очи. Лумналият огън, остремът на крилата, писъците на неподозиращите. Също като в уния дни. 399. Парсивал прехапа устни, несигурен как да реагира. Баща ти току-що се върна от Лондон, каза Снежа и се загърна в дълго купринено кимоно. Крилата и кратко, здрави и нематериални, с лекота преминаха през плата. Ела, ще го заварим тъкмо като обядва. Парсивал тръгна с майка си към трапезарията, където господин Парсивал Григори II, обикновен нефилим на около 400 години, който имаше поразителна прилика с сина си, седеше на масата. Беше си свалил сакото и бе позволил на крилата си да се подадат през тъмносивата риза. Като ученик, често попадащ в беда, Парсивал неведнъж заварваше баща си да го чака в своя кабинет, крилата му нервно штръкнали по същия начин. Господин Григори беше суров, злонравен, студен и безскрупулно агресивен мъж, чието крила повтаряха темперамента му, бяха строги и тесни придатъци с матови сребристи пера с цвят на рибешки люспи, които нямаха нито ширина, нито размах. Всъщност крилата на баща му бяха точно противоположното на майчините му крила, блестящо оцветени и напълно развити. Парсивал смяташе вреда на нещата да има толкова противоположна физическа външност. От 100 години родителите му не живееха заедно. Господин Григори потрупваше по масата с автоматична писалка от времето на Втората световна война, друг знак за нетърпение и раздразнение, които Парсивал познаваше от детството си. Той погледна Парсивал и каза, къде се губиш? Цял ден те чакаме за новини. Снежа нагласи крилата около тялото си и седна на масата. Обърна се към Парсивал и го подкани, да, скъпи, разкажи ни, какви са новините от манастира. Парсивал се отпусна на стола начело на масата, остави отстрани бастуна си и пое дълбоко и мъчително дъх. Ръцете му трепереха. Едновременно му беше и топло, и студено. Дрехите му бяха просмукани от пот. Всяко вдишване изгаряше дробовете му, сякаш въздухът разпалваше тлещ огън. Той бавно се задушаваше. Успокой се, сине, каза господин Григори с презрителен поглед към Парсивал. Болен е, сопна му се Снежа и положи месестата си ръка на рамото на сина си. Не бързай, скъпи. Обясни кое те докара в това. 400. Състояние. Парсивал забеляза разочарованието на баща си и растящата безпомощност на майка си. Не знаеше как да събере сили, за да заговори за катастрофата, която ги бе сполетяла. Цялата сутрин Снежа не бе отговаряла на телефонните му повиквания, а също и при самотното му пътуване обратно за града. Как му се искаше да и кратко бе съобщил новините по телефона. Накрая каза, мисията не успя. Снежа замълча, разбирайки от тона на сина си, че следват още лоши новини. Но това е невъзможно, промълви накрая тя. Току-що се върнах от манастира, продължи Парсивал. Видях го със собствените си очи. Претърпяхме ужасно поражение. А гиборимите? Попита господин Григори. Няма ги вече, каза Парсивал. Оттеглиха ли се? Попита Снежа. Избити са, каза Парсивал. Невъзможно, намеси се господин Григори. Изпратихме близо 100 от най-силните ни войни. И бяха поразени до един, каза Парсивал. Мигновено избити. Минах след това и видях обезобразените им въглени тела. Не остана жив нито един гиборим. Това е немислимо, каза господин Григори. Подобно поражение не се е случвало никога през живота ми.
Поражението не стана по естествен път, каза Парсивал. Да не би да казваш, че е имало призоваване? Попита скептично Снежа. Парсивал сплете ръце на масата, облегчен, че е спрял да. Трепери. Не вярвах, че е възможно. Няма кой знае колко ангелолози, посветени в изкуството на призоваването, особено в Америка, където им липсват ментори. Но това е единственото обяснение за подобно. Пълно унищожение. Какво казва Отърли за това? Попита Снежа, блъснана зад стола си и стана. Със сигурност не вярва, че имат сили да извършат призоваване. Отдавна вече не се практикува. 401. Мамо. Започна Парсивал с напрегнат от вълнение глас. Загубихме всички в атаката. Снежа премести поглед от Парсивал към мъжа си, като че ли единствено неговата реакция щеше да потвърди думите на сина и кратко. Гласът на Парсивал затрепери от срам и отчаяние, когато продължи, бях на известно разстояние от манастира, когато атаката започна, но видях ужасния вихър с ангелите. Те връхлетяха над гиборимите, а Отърли беше сред тях. Видя ли тялото и кратко? Попита Снежа, крачейки от единия до другия край на стаята. Крилата и кратко бяха силно притиснати към гърба, неволна физическа реакция. Сигурен ли си? Няма съмнение, каза Парсивал. Наблюдавах как. Човеците изхвърляха телата. А съкровището? Попита Снежа, все по-обезумяла. Какво стана с доверената ти служителка? Какво стана с Габриела Леви Франшволко? Кажи ми, че си възвърнал част от загубата ни. Когато пристигнах, тях вече ги нямаше, отговори Парсивал. Пушето на Габриела бе изоставено в манастира. Взели са това, за което бяха дошли и са заминали. Край. Няма никаква надежда. Нека уточня, каза господин Григори следено спокойствие, което на времето толкова плашеше Парсивал. Позволил си на сестра ти да се включи сама в атаката. После си оставил ангелолозите, които се е убили, да избягат, губейки възможността да си възвърнеш съкровище, което търсим от 1000 години. И сега смяташ, че си приключил. Парсивал изгледа баща си с омраза и купнеш. Как стана така, че с възрастта не беше загубил силата си, а Парсивал, когато трябваше да е в разцвета на силите си, бе така отслабнал? Ще ги преследваш, каза господин Григори и се изправи с целия. Сиръст, а сребристите крила се разтвориха като ветрило над раменете. Му. Ще ги намериш и ще им отнемеш инструмента. И докато ги преследваш, ще ме държиш в течение. Ще направим всичко възможно да победим. Горен Уест Сейт, Ню Йорк. 402. Евангелин зави по край улица 79-та, запад, като бавно караше зад някакъв градски автобус. Спря на червен светофар, погледна към Бродуей, присвивайки очи да види как изглежда улицата след обед, и усети прилив на нещо познато. Колко следобеди беше прекарала с баща си по тези улици, колко пъти спираха да закусят в някоя от малките заведения, сгушени по булевардите. Хаосът. От хора, шлепащи през кишата, разнородната смесица от сгради, несекващото движение на автомобили във всички посоки, Нью-Йорк и кратко беше дълбоко близък въпреки изминалите години. Габриела живееше само на няколко преки по-нататък. Въпреки че Евангелин не беше ходила от дете в апартамента на баба си, помнеше го добре, дискретната фасада от червеникаво кафяв. Пясъчник, изящната метална ограда, страничният изглед към парка. На времето си бе припомняла внимателно всички тези образи, но сега мислите и кратко бяха обсебени от света роза. Колкото и да се стараеше, не можеше да забрави как я гледаха сестрите, когато напускаше църквата, сякаш атаката по някакъв начин беше нейна грешка и най-младият член на монашеската им общност бе докарал гиборимите срещу тях. На тръгване Евангелин се опита да не поглежда назад. Вместо това бе закувала погледа си върху алеята за колите. Трябваше само да успее да се добере до края на гаража, без да поглежда назад. Накрая обаче се предаде на инстинктите си, в огледалото за обратно. Вижда не видя черния от сажди сняг и посърналите от огорчение сестри, събрали се край речния бряг. Манастирът бе опустошен като рухнал замък, муравата беше покрита с пепел от пожара. Само за минути тя се беше отърсила от ролята си на сестра Евангелин, францисканската сестра на непрестанното преклонение, и се бе превърнала в ангелоложката Евангелин Анджелина Качиатуре. Докато се движеха по манастирските земи, а от двете страни на колата се издигаха брези като стотици мраморни колони, на Евангелини кратко се стори, че вижда сянката на огнен ангел да проблясва в далечината и да и кратко кима да продължава напред. По пътя към Нью-Йорк Върлен бе седнал на предната седалка, докато Габриела настоя да седне отзад, където бе изсипала съдържанието на кожения куфър и го разглеждаше. Навярно мълчанието, налагано на Евангелин в света роза, доста и кратко бе натежало, по време на пътуването бе разговаряла откровено с. 403. Върлен за живота си, за манастира и дори, за нейно очудване, за родителите си.
На свой ред той задаваше все повече въпроси и тя се удиви с каква готовност и откритост отговаряше на всичко, сякаш бе познавала Верлен цял живот. От много години не беше говорила с някой като Верлен, красив, интелигентен, с интерес към всяка подробност. Всъщност бяха минали години, откакто бе изпитвала нещо към мъж. Мислите и кратко за мъжете изведнъж и кратко се сториха детински и повърхностни. Поведението и кратко със сигурност поразяваше Верлен като комично и наивно. След като Еванжелин намери къде да паркира, заедно с Верлен последваха Габриела към каменната сграда. Улицата кой знае защо беше пуста. Тротуарът бе заснежен, паркираните коли бяха покрити с тънък лед. Прозорците на апартамента на Габриела обаче светеха. Еванжелин улови някакво движение зад стъклото, сякаш група приятели очакваха пристигането им. Тя си представи разтворени по дебелите персийски килими вестници, Таймс, чаши с чай в края на масите, тлеещ в камината огън, именно такива бяха неделите от нейното детство, след обедите, когато бе оставяна на грижите на Габриела. Спомените и кратко, разбира се, бяха детски, а мислите и кратко, пълни с носталгия и романтика. Нямаше представа какво я очакваше сега. Когато Габриела отключи входната врата, някой дръпна резето, завъртя голямата месингова топка и отвори. Пред тях застана тъмнокос мъже да по анцук с качулка и с двудневна брада. Еванжелин никога не беше виждала този мъж. Габриела обаче изглежда добре го познаваше. Бруно, каза тя и топло го прегърна с нехарактерен жест на интимност. Еванжелин погледна мъжа по-отблизо, очудена дали въпреки разликата във възрастта Бруно не и кратко е любовник. Габриела го пусна. Слава богу, че си тук. Тук съм, разбира се, каза Бруно, не по-малко зарадван да я види. Членовете на съвета ви очакват. И като се обърна към Еванжелин и Верлен, които стояха един до друг на прага, Бруно се усмихна и им кимна да го последват през антрето. Мигновено ги лъхна мирисът на дома на Габриела. Книгите и полираната старинна мебел и Еванжелин усети как са. Всяка стъпка в къщата тревогите и кратко се стопяват. Персийските килими, стената с портретите на прочути ангелолози, сериозната атмосфера. 404. Изпълнила стаите като мъгла, всичко в каменната къща беше точно както Еванжелин си го спомняше. Съблече си пълтото в антрето и улови образа си в огледалото. Лицето, което видя, е стресна. Тъмни кръгове заобикаляха очите и кратко, а кожата и кратко бе набраздена от саждите на дима. Черното и кратко облекло и простите обувки никога не бяха изглеждали толкова вехти, толкова обикновени и неуместни както сега, в покритие с лустро живот на баба и кратко, Верлен пристъпи зад нея и сложи ръка на рамото и кратко, жест, който само вчера би я изпълнил с ужас и смут. Сега обаче съжали, когато той си свали ръката. Насред всичко, което се бе случило, почти необяснимо и кратко се стори, че мислите и кратко са привлечени от този човек. Верлен стоеше само на сантиметри от нея и когато срещна очите му в огледалото, тя пожела да е поблизо. Искаше и кратко се по-добре да разбере чувствата му. Искаше и кратко се той да каже нещо, което да я увери, че изпитва същата приятна тръпка, когато очите им се срещат. Еванжелин насочи вниманието към своето отражение. Осъзнавайки колко смешна изглеждаше с това свое объркване. Верлен сигурно я намира за абсурдна с печалните и кратко черни дрехи и обувките с гумени подметки. Все едно, че бе белязана с клеймото на манастира. Попаднахте във всичко това по случайност, каза тя в стремежа си да разбере какво мисли Верлен. Така е, признавам, каза той и се изчерви. Със сигурност беше изненадваща Коледа. Но ако Габриела не ме беше намерила и не се бях замесил във всичко това, нямаше да ви видя отново. Може да е било за хубаво. Баба ви ми разказа доста неща за вас. Знам, че не всичко е както изглежда на пръв поглед. Разбрах, че сте отишли в Света Роза. Като предпазна мярка. Отидох за повече от това, каза Еванжелин, осъзнавайки колко сложна беше мотивацията и кратко да остане в Света Роза, и колко трудно би и кратко било да му го обясни. Ще се върнете ли там? Попита Верлен, а по лицето му се изрази очакване, сякаш отговорът щеше да означава нещо за него. Еванжелин прехапа устни в желанието си да му каже колко я затруднява въпросът му. Накрая каза, не. Никога. 405. Верлен се приближи зад гърба и кратко и я хвана за ръка. Баба и кратко, работата, която им предстоеше, всичко се разтопи в неговото присъствие. После той я дръпна от огледалото и я поведе към трапезарията, където чакаха останалите. В кухнята нещо се готвеше, навсякъде се усещаше наситеното ухание на месо и домати. Бруно посочи масата, на която бяха наредени ленените салфетки и порцелана на Габриела. Трябва да обядвате, каза той. Наистина мисля, че нямаме време за това, каза Габриела разсеяно. Къде са останалите? Сядайте, нареди Бруно и посочи столовете. Трябва да хъпнете нещо.
дръпна един стол и изчака Габриела да седне. Ще отнеме само минута. И с тези думи изчезна в кухнята. Евангелин се отпусна на един стол до Верлен. Водните чаши и отрязан кристал изкряха на приглушената светлина. По средата на масата имаше кана с вода, по повърхността и кратко плуваха резенчета лимон. Евангелин наля чаша и я подаде на Верлен. Ръката й кратко докосна неговата и по тялото й кратко премина тръпка. Срещна погледа му и се удиви от факта, че едва вчера се бе запознала с него. Колко бързо всекидневието й кратко в света Роза се беше отдръпнало назад, оставяйки впечатлението, че старият й кратко живот не е бил нищо повече от един сън. След малко Бруно се върна с голяма съдина с чили, от която се вдигаше пара. Мисълта за обяд цял ден не бе минавала през ума на Евангелин, свикна с къркоренето в стомаха си и с лекотата, която изпитваше заради постоянната липса на вода, но щом пред нея се появи храна, установи, че умира от глад. Бруно и кратко подаде купичка. Евангелин разбърка с лъжица яденето, за да охлади малко боба, доматите и парченцата на деница и започна да яде. Чилито беше лютиво, тутък си го усети. В Света Роза храната на сестрите се състоеше от зеленчуци, хляб и месо без подправки. Най-пикантното, което беше яла през последните години, беше обичайният пудинг със сливи за коледните празници. Тя се закашля покри уста с ленената салфетка, а по тялото й кратко се разле топлина. Верлен скочи и наля вода на Евангелин. Пийнете! Подкани я той. 406. Евангелин отпи от водата и се почувства глупаво, но му благодари, когато пристъпът премина. Доста отдавна не бях хапвала подобна храна. Ще ти бъде от полза, каза Габриела и изгледа преценяващо Евангелин. Май от месеци не си се хранила. Всъщност, добави тя и стана без да довърши обеда си, мисля, че е по-добре да се поизмиеш. Имам дрехи, които ще ти станат. Габриела отведе Евангелин в банята в края на коридора. Където я накара да свали изцъпаната с сажди вълнена пола и опушената риза. Габриела събра измърсените дрехи и ги хвърли в куша за буклук. Даде и кратко сапун, вода и чисти хавлиени кърпи, за да се изкъпе. Остави и чифт джинси и подходящ кашмирен пуловер, и двете станаха идеално на Евангелин, потвърждавайки факта, че с баба и кратко са еднакви на ръст и тегло. Габриела я гледаше как се облича и очевидно одобри преобразяването на внучката си в напълно нова личност. Когато се върнаха в трапезарията, Верлен изумен впери очи в нея, сякаш не беше съвсем сигурен дали това е същата Евангелин. След като свършиха с обяда, Бруно ги поведе нагоре по дървено стълбище. При мисълта какво им предстои, сърцето на Евангелин се разтоптя. В миналото срещите и кратко с ангелолозите винаги ставаха инцидентно, случайни срещи с баща и кратко или с баба и кратко, косвени. Мимолетни срещи, които оставяха у нея желанието да научи повече. Надзърването в света, който бе принадлежал на майка и кратко, винаги изостреше любопитството и кратко и същевременно събуждаше страх. Перспективата сега да се изправи лице в лице с ангелоложкия съвет наистина я плашеше. Сигурно щяха да я питат за случилото се сутринта в Света Роза. Действията на Селестин вероятно щяха да станат предмет на дълбоко възхищение. Евангелин не знаеше как. Щеше да реагира на задаваните въпроси. Навярно усетил притеснението и кратко, Верлен докосна с пръсти ръката на Евангелин, успокоителен жест на съпричастие, заради който още веднъж през тялото и кратко премина ток. Тя се обърна и срещна очите му. Бяха тъмнокафяви, почти черни и дълбоко изразителни. Виждаше ли той как тя реагира, когато я погледне? Усещаше ли, докато се качваха по стълбите, че тя губи способността си да диша, когато я докосва? Тя почти не чувстваше тялото си, докато изкачваше. 407. Оставащите стъпала след баба си, която носеше коженото куфарче пред себе си, сякаш беше самата небесна дарохранилница. Когато стигнаха горе, влязоха в стая, която в детството на Евангелин винаги бе заключена, спомняше си ръзбата по тежката. Дървена врата, огромната месингова топка, ключалката, през която се опитваше да надникне. Когато успееше да погледне през ключалката, виждаше само късчета небе. Сега разбра, че стаята е цялата в прозорци, разтваряйки пространството към нахлуваща прояснена светлина. Евангелин никога не беше подозирала, че са крили от нея подобно място. Пристъпи вътре и остана удивена. По стените бяха окачени рисунки на ангели, светлоцветени фигури в бляскави одежди, с крила, разперени над арфи и флети. Виждаха се отрупани с книги. Лавици, старинно писалище и пръснати из стаята разкошно тапицирани кресла и дивани. Въпреки великолепието на обстановката обаче стаята изглеждаше овехтяла, боята по таваните се лющеше, ръбовете на масивния парен радиатор бяха ръждясали. Евангелин си спомни за липсата на средства, от която баба и кратко, а фактически и всички. Ангелолози страдаха през изминалите години.
В края на стаята имаше няколко старинни стола и ниска маса с мраморен плът, където чакаха ангелолозите. Евангелин позна веднага някой от тях, бяха ги срещали с баща и кратко преди много години, макар на времето да не разбираше постовете им. Габриела представи Евангелин и Верлен пред съвета. Там беше Владимир Иванов, красив, застаряващ руски емигрант, член на организацията от 30-те години, след като избягал от преследване в СССР, Емичи Косайто, блестяща млада жена, която работеше като ангелоложки стратег и международен ангелоложки координатор, докато в същото време управляваше собствените си глобални финансови дела в Токио, и Бруно Бехстейн, мъжът, когато бяха видели долу, ангелоложки учен на средна възраст, преместил се в Нью-Йорк от офисите им в Тел-Авив. От тримата Евангелин познаваше най-добре Владимир, макар той да беше остарял драстично от последната им среща. Лицето му бе набръздено от дълбоки бръчки и изглеждаше по-сериозен, отколкото Евангелин си го спомняше. Оня след обед, когато баща и кратко я беше оставил на грижите на Владимир, той беше изключително мил, а тя. 408. Изобщо не го беше послушала. Евангелин се почуди какво го е примамило отново да се върне в областта, която толкова непреклонно отричаше. Габриела отиде при ангелолозите и постави кожаното куфарче. На масата. Добре дошли, приятели. Кога пристигнахте? Тази сутрин, отговори Сайто сам. Макар да ни се щеше да дойдем порано. Дойдохме веднага, щом научихме какво се е случило, добави Бруно. Габриела посочи три празни тапицирани кресла, изящно разбуваните подръчници вече очукани и избелели. Седнете. Сигурно сте изтощени. Евангелин се отпусна върху меката седалка на едното кресло. Верлен и Габриела седнаха до нея. Ангелолозите я гледаха с жадно. Внимание! Добре дошла, Евангелин. Каза тежко Владимир. Толкова години минаха, скъпа моя. Посочи куфарчето. Не можех да си представя, че ще се видим пак точно при тези обстоятелства. Евангелин се обърна към куфарчето и натисна ключалките. Бяха студени като монети под пръстите и кратко и се отвориха с штръкване. Вътре намери всичко, както го беше оставила, ангелоложкия дневник. С блескаща златна закопчалка, запечатаните пликове с кореспонденцията на Абигейл Рокфелер и кожената турбичка, която бяха взели от шкафа в алтара. Това е ангелоложкият дневник на доктор Серафина Валко, каза Габриела и го извади от куфара. С Селестин наричахме този бележник гримуара 2 на Серафина, термин, който използвахме с Селестин полунашега. Той е пълен със съчинения, магии, тайни и въображаеми неща на ангелолози от миналото. Мислех, че е загубен, каза Сайто сам. Не беше загубен, а само много добре скрит, каза Габриела. В Съединените щати го донесох аз. Беше при Евангелин в манастира, Света Роза, здрав и невредим. Браво! Каза Бруно и го взе от Габриела. Претегли го на ръка и намигна на Евангелин, която му се усмихна в отговор. 409. Кажете ни, какви други открития сте направили? Каза Владимир и погледна куфара. Габриела взе кожената турбичка и бавно я развърза. Вътре се намираше странен метален предмет, различен от всичко, което Евангелин бе виждала до този момент. Беше малък като крило на пеперуда и изработен от тънък, кован метал, който блестеше между пръстите на Габриела. Изглеждаше нежен и все пак, когато Габриела го подаде на Евангелин да го вземе, тя почувства, че не се прегъва. Това е плектърът на лирата, каза Бруно. Блестящо измислено да стои отделно от самата лира. Ако си спомняте, започна Габриела, при първата ангелска експедиция блажения Клематис отделя перцето от корпуса на лирата. То остава като притежание на ангелолозите до началото на 19 век, когато майка Франческа го донасе в Съединените щати на съхранение. И построява около него молитвения параклис, обади се Верлен. Което обяснява сложно изработените архитектурни чертежи. Владимир изглежда не можеше да свали очи от предмета. Може ли? Попита накрая той, внимателно поемайки в ръка перцето от Евангелин. Прекрасно е, каза той. Евангелин се трогна от нежността, с която той прокара пръст по метала, сякаш четеше Берайлов текст. Изумително прекрасно. Наистина, каза Габриела. Изработено е от чист валкин. Но как се е запазило в манастира през цялото това време? Попита Верлен. В молитвения параклис, каза Габриела. Евангелин. Може да уточни, тя го откри. Беше скрит в шкафа на алтара, заяви Евангелин. Шкафът беше заключен, а ключът бе скрит в монстранцата с хостията. Не съм съвсем сигурна как ключът е бил оставен там, но мястото беше много сигурно. Блестящо, каза Габриела. Разбира се, че е трябвало да го държат в параклиса. А именно, заинтересува се Бруно.
Молитвеният параклис е мястото на непрестанното преклонение на сестрите, обясни Габриела. Познавате ли? 410. Ритуала. Две сестри се молят пред хостията, каза Владимир замислено. И на всеки час се заместват от нови две сестри. Така ли е? Точно така, потвърди Евангелин. Внимават ли по време на молитвите? Попита Габриела и се обърна към Евангелин. Разбира се, каза Евангелин. Това е време напълно. Съсредоточаване. И върху какво се фокусират? Върху ритуалния хляб в хостията. Която се намира къде? Поемайки линията на бабината си мисъл, Евангелин каза, разбира се, сестрите насочват цялото си внимание върху осветената нафора, която се намира в хостията, положена в монстранцата над алтара. Тъй като пръцето е било скрито вътре, сестрите без да знаят са го наблюдавали, докато се молят. Непрекъснатите молитви на сестрите са представлявали отлична система за охрана. Точно така, каза Габриела. Майка Франческа е намерила. Гениален метод за охраняване на този предмет през цялото денонощие, 7 дни в седмицата. Всъщност наистина не е имало начин да бъде открит, а камо ли откраднат, с такива усърдни и вечно. Присъстващи охранители. Освен, каза Евангелин, по време на атаката през 1944 година. Майка Иночента е била убита на път към параклиса. Диборимите се е убили, преди да стигне там. Изумително, каза Верлен. Стотици години сестрите са изпълнявали един добре замислен фарс. Не мисля, че са го смятали за фарс, каза Евангелин. Изпълнявали са две задачи едновременно, молитва и охрана. Никой от нас не е знаела какво е скрито в дарохранилницата. Аз нямах представа, че всеки дневното преклонение е нещо повече от молитва. Владимир погали метала с връхчетата на пръстите си. Звукът трябва да е бил абсолютно изумителен, каза той. Половин век съм се опитвал да си представя точния звук, който издава лирата при докосване с плектъра. 411. Би било голяма грешка да се експериментира, каза Габриела. И вие като мен знаете какво може да се случи, ако се свири на лирата. Какво може да се случи? Попита Владимир, макар да бе ясно, че знае отговора на този въпрос, още преди да го е задал. Лирата е изработена от ангел, каза Бруно, и заради това има неземен звук, който е красив и същевременно разрушителен, като същевременно има неземни, някой би ги нарекал несвещени отклонения. Добре казано, каза Владимир и се усмихна на Бруно. Цитирам вашия магнум опус, доктор Иванов, каза Бруно. Владимир играе на служебен църковен опонент, обясни Габриела и спря да запали цигара. Той знае много добре, че няма капчица съмнение какво би могло да се случи. Съществуват само теории, повечето от които са създадени от него. Самият инструмент не е изучен. Именно за това е толкова изключително опасен, каза Владимир. Само едно подръпване на струна и светът, какъвто го. Знаем, може да се скромоляса и да изчезне. Може да се превърне в ад, каза Бруно и очите му блеснаха. Или в рай. Легендата твърди, че Орфей открил лирата по време на пътешествието си в подземния свят и засвирил на нея. Музиката му възвестила нова ера в човешката история, учението и селското стопанство разцъфтели, изкуствата се превърнали в устой на човечеството. Това е една от причините толкова да е почитан Орфей. И е пример за ползите от лирата. Подобни романтични разсъждения са изключително опасни, рязко каза Габриела. Известно е, че музиката на лирата има разрушителна сила. Утопични мечти като твоите могат да ни докарат единствено унищожение. Достатъчно, каза Владимир и посочи предмета на масата. Нещо от лирата е тук, пред нас, и чака да бъде проучено. Очите на всички се вторачиха в плектъра. Евангелин се зачуди на силата, примамливостта, изкушението и желанието, които излъчваше. Не разбирам едно, каза Евангелин, какво са се. Надява ли наблюдателите да постигнат, като засвирят на лирата? Те са. 412. Били обречени, прогонени от рая. Как би могла музиката да ги спаси? Обади се Владимир в края на текста на Блажение Клематис, написан от собствената му ръка, е Псалм 150. Музиката на ангелите, прошепна Евангелин, мигновено разпознавайки псалма. Беше един от любимите и кратко текстове. Да, каза Сайтосан. Точно така. Музика за възхвала. Вероятно, каза Бруно, наблюдателите са се опитвали да се помирят със своя създател, като го възхвалят с песни. Псалм 150 се обръща към онези, които искат да получат небесната помощ. Ако опитите им се увенчаели с успех, пленените ангели щяха да бъдат върнати в небесните селения. Може би усилията им са били насочени към собственото им спасение. Това е по-общият възглед, каза Сайтосан. Също толкова възможно е да са опитвали да унищожат вселената, от която са били. Прогонени.
Цел, която те очевидно не са успели да постигнат, добави Габриела, като изгаси цигарата си. Хайде да се заемаме с целта на тази среща, каза тя, явно раздразнена. През изминалото десетилетие всички небесни инструменти, които притежавахме, са били откраднати от сейфовете ни в Европа. Предполагаме, че са взети от нефилимите. Според някой подобна симфония би освободила наблюдателите, каза Владимир. Но всеки, запознат с литературата, е съгласен, че изполините не се интересуват от наблюдателите, продължи Габриела. Всъщност, преди Клематис да отиде в пещерата, наблюдателите свирили на лирата, надявайки се да примамят нефилимите да им помогнат. Не постигнали никакъв успех. Не, нефилимите се интересуват от инструментите по чисто егоистични причини. Искат да излекуват себе си и своята раса, добави Бруно. Искат да станат силни, за да зарубят още повече човечеството. Значи ще им трябва лирата, каза Владимир. Ако могат да я намерят. Малко остана да я намерят и именно за това трябва да действаме, заяви Габриела. Според мен те са осъзнали, че са се здобили с другите небесни инструменти, за да се защитават от нас. Но 413. Лирата желаят по съвсем различни причини. Опитват се да си възвърнат онзи съвършен вид, който са изгубили преди стотици години. Въпреки, че бяхме удивени от, така да се каже, непрекъснатото мълчание на Абигейл Рокфелер по въпроса за местонахождението и кратко, не сме се притеснявали, че лирата ще бъде открита. Очевидно обаче сме бъркали. Нефилимите ни преследват и трябва да сме готови. Как Абигейл Рокфелер е станала толкова значима фигура в ангелологията? Попита Еванджелин. Беше любителка, сложи точка на въпроса Габриела. Интересуваше се от ангели така, както богатите и кратко приятели се интересуват от благотворителни балове. И добре, че проявяваше интерес, каза Владимир. Как? Иначе, мислите, щяхме да получим жизнено важна подкрепа по време на войната, като една немалка част от нея бе финансирането на нашата експедиция през 1943 година. Госпожа Рокфелер беше предана жена, според която голямото богатство трябва да се използва за големи цели, завърши Владимир, облегна се на стола и кръстоса. Крака. Което за добро или за лошо, ни отведе в задънена улица. Промърмори Бруно. Не съвсем, каза Габриела и изгледа Бруно. Тя пусна плектъра в кожената му турбичка и извади от кожаното куфарче сив плик. Върху плика имаше фигура от латински букви, написани в квадрат. Ако можеше да се вярва на казаното от Селестин, това беше пликът с писмата на Рокфелер. Габриела го постави на масата пред ангелолозите. Селестин Клошет е поръчала на Еванджелин да ни донесе това. Интересът на ангелолозите осезаемо се промени, когато различиха символа, отпечатан върху плика. Реакцията им разпали любопитството на Еванджелин. Какво означава това? Попита тя. Това е печатът на ангелолозите, квадратът Сейта Ротас, обясни Владимир. От стотици години поставяме този печат върху документи. Той отбелязва значението на документа и удостоверява, че е изпратен от някой от нас. Габриела скръсти ръце на гърдите си, сякаш и кратко бе станало. Студено, и каза. 414. Днес след обед имах възможност да прочета писмата на Иночента, половината от кореспонденцията между нея и Абигейл Рокфелер. Стана ми ясно, че Иночента и Абигейл Рокфелер са си предавали тайни сведения за местонахождението на лирата, но нито аз, нито Верлен успяхме да установим как. Еванджелин наблюдаваше от крайчеца на тапицирания стол, а гърбът и кратко беше неестествено изправен. Изпитваше странното чувство. Надежа Вийуи, докато Владимир взе плика от Верлен с демонстративно спокойствие. Владимир затвори очи, промълви няколко неразбираеми думи, заклинание или молитва, Еванджелин не можеше да каже какво точно, иска се края на плика, за да го отвори. Вътре имаше пожълтели пликове с дължината и ширината на разперената ръка на Еванджелин. Като нагласи очилата си, Владимир вдигна писмата поблизо, за да види по-ясно почерка. Адресирани са до майка Иночента, каза той и остави пликовете на масата между тях. Пликовете бяха 6 и съдържаха 6 послания, с едно повече от написаните от Иночента. Еванджелин надзърна да види по-добре пликовете. Върху всеки плик имаше клеймо върху една червена марка от 2 цента и една зелена от 1 цент. Като извади едно от посланията и го обърна, Еванджелин съгледа отпечатано релефно на гърба името Рокфелер, заедно с обратен адрес на 54-та, запад, на по-малко от километър.
половина от мястото, където в момента се намираха. В тези писма със сигурност е разкрито местонахождението на лирата, каза Сайто-сан. Не мисля, че можем да стигнем до някакво заключение, без да ги прочетем, обади се Еванджелин. Без да се бави повече, Владимир отвори всеки от пликовете и постави шест малки картички на масата. Картичките бяха плътни и жълтеникави, с позлатени краища. На всяка картичка бяха отпечатани еднакви рисунки. Древногръцки богини с лаврови венци на главите танцуваха сред руяци херовинчета. Две от ангелчетата, пълни като бебета херовинчета с закръглени крила като на мушици, държаха в ръцете си лири. Това е класическа рисунка в стил арт деко от 20-те години, каза Верлен, като взе и разгледа една от картичките. Шрифтът е 415. Същият като този от корицата на списание, Нью Йоркър. Асиметричното разположение на ангелите е класическо. Двойките херовими с лирите са огледални образи, което е най-същественото в мотивите на арт деко. И като се наведе над картичката така, че косата му влезе в очите, Верлен добави, а това съвсем определено е почеркът на Абигейл Рокфелер. Изучавал съм множество пъти нейни дневници и лична кореспонденция. Няма как да го сбъркам. Владимир взе картичките от Верлен и ги прочете, сините му очи следяха редовете. После, с вид на човек, който дълги години е проявявал търпение, той ги постави обратно на масата и стана. Не казват нищо, заключи той. Първите пет картички са съдържателни колкото списъци с дрехи за пране. Последната картичка е абсолютно празна, написано е само следното име, Алистър Кърл, попечител, музей за модерно изкуство. Трябва да дават някаква информация за лирата, каза Сайто. Санни взе картичките. Владимир загледа за миг Габриела, сякаш претегляше възможността да е пропуснал нещо. Моля, каза той. Прочетете ги. Кажете, че греша. Габриела прочете картичките една по една и когато свърши, ги предаде на Верлен, макар той да ги прегледа толкова набързо, че Еванджелин се зачуди как успява да възприеме всичко в тях. Габриела въздъхна. Съвсем същите са по тон и съдържание като писмата на Иночента, каза тя. В смисъл? Попита Сайто-сан. В смисъл, че говорят за времето, за благотворителните балове, официалните вечери и безполезните артистични дарения на Абигейл Рокфелер за ежегодното коледно набиране на средства от сестрите в манастира, Света Роза, каза Габриела. Няма никакво. Пряко указание за намирането на лирата. Цялата ни надежда беше в Абигейл Рокфелер, каза Бруно. Ами ако сме сбъркали? Не бих пренебрегнала толкова бързо ролята на майка Иночента в тази кореспонденция, каза Габриела и погледна Верлен. Била е известна като жена с забележителен финес, както и със способността да убеждава и другите в изкуството на финеса. 416. Верлен седеше мълчалив и разглеждаше картичките. Накрая стана, извади папка от сака си и остави четири писма на масата до картичките. Това са писмата на Иночента, каза той и се усмихна глуповато на Еванджелин, сякаш тя щеше и сега да го осъди, че ги е откраднал от архива на Рокфелер. Нареди картичките на Рокфелер и писмата на Иночента хронологично. С бърза последователност извади четири от картичките на Рокфелер и ги постави пред себе си, като започна много задълбочено да изучава всяка от тях. Постъпката на Верлен обърка Еванджелин още повече, когато той започна да се усмихва, като че нещо в картичките го забавляваше. Накрая каза, смятам, че госпожа Рокфелер е била по-умна, отколкото я. Мислехме. Ангелолозите изчакаха Верлен да продължи, нетърпеливи да разберат какво има предвид. Съжалявам, каза Сайто-сан, като се наведе над картичките, но не разбирам как писмата могат да предадат нещо. Нека ви покажа, предложи Верлен. Това е кореспонденцията в хронологичен ред. Поради липсата на открити указания в писмата на Абигейл Рокфелер можем да смятаме съдържанието на половината от писмата на Рокфелер за нула, празно пространство, върху което писмата на Иночента проектират смисъла. Както изтъкнах на Габриела тази сутрин, в писмата на Иночента има нещо, което се повтаря. В четири от тях тя коментира естеството на някаква рисунка, която Абигейл Рокфелер е включила в кореспонденцията си. Иночента, сега го виждам, е коментирала тъкмо тези четири картички. Прочетете ни написаното, Верлен, помоли Габриела. Верлен взе писмата на Иночента и прочете на глас изреченията, които възхваляваха артистичния вкус на Абигейл Рокфелер. Повтори същите пасажи, които бе прочел на Габриела сутринта. В началото смятах, че в писмата са изпратени рисунки, може би дори оригинали, което би било находката на века за специалист по модерно изкуство като мен. Но в реалистичен план изпращането на подобни рисунки би било крайно неправдоподобно за госпожа Рокфелер. Тя е била колекционер и любител на изкуството, а не художник с свое творчество. 417. Верлен извади четири картички от поредицата и ги раздаде на ангелолозите.
Това са тези картички, на които Иночента се е възхищавала, каза Верлен. Еванжелин разгледа картичката, която Верлен и кратко беше дал. Видя, че на нея има отпечатана мастилена щампа на забележително изящна рисунка на ангели и древногръцки фигури с лаврови листа и антични лири, които двойка херовини държат в ръце. Картичките бяха приятни на вид и много подхождаха на жена с коса на Абигейл Рокфелер, но Еванжелин не видя нищо, което да бъде ключ към загадката пред тях. Погледнете отблизо двойката херовини, каза Верлен. Забелязвате ли как са разположени лирите? Ангелолозите се взряха в картичките, като си ги разменяха, за да могат да ги видят една след друга. Накрая, след като се взира в тях известно време, Владимир каза, има някаква аномалия в отпечатъците. На всяка картичка лирите са различни. Да, отбеляза Бруно. Броят на струните на лявата лира се различава от този на дясната. Еванжелин видя как баба и кратко разглежда своята картичка и сякаш разбрала какво има предвид Верлен, се усмихна. Еванжелин обърна се Габриела към внучката си, по колко струни изброяваш на всяка лира. Еванжелин погледна картичката отблизо и видя, че Владимир и Бруно имат право, струните бяха различни по брой на всяка лира, макар че фактът те порази по-скоро като особеност на картичките, отколкото като нещо, което има особен смисъл. 2 и 8, каза Еванжелин, но какво ли може да значи това? Верлен извади молив от джоба си и едва забележимо написа числата под лирите. Предаде молива нататък и помоли всеки да направи същото. Струва ми се, че вдигаме излишен шум за някакви твърде нереалистични рисунки на един музикален инструмент, каза с желание да приключат Владимир. Броят на струните на всяка лира трябва да е метод за шифруване на информация, каза Габриела. 418. Верлен събра картичките от Еванжелин, Сейтосан, Владимир и Бруно. Ето ги тук, 28, 38, 30 и 39. В този ред. Тези числа по някакъв начин заедно показват местонахождението на лирата. Еванжелин загледа Верлен и се зачуди дали не е пропуснала нещо. За нея числата изглеждаха напълно безсмислени. Според вас тези числа сочат някакъв адрес, така ли? Попита тя. Непряко, отвърна Верлен. Но е възможно да има нещо в поредицата, което да насочва към адреса. Или към координатите върху карта, предложи Сейтосан. Но къде? Каза Владимир и челото му се набръчка, докато мислеше върху възможностите. Съществуват стотици хиляди адреси в Нью-Йорк. Ето тук правя засечка, каза Верлен. Очевидно за Абигейл Рокфелер числата са били изключително важни, но няма начин да разберем как да се използват. Каква информация може да се предаде с 8 числа? Попита Сейтосан, сякаш премисляше възможностите на глас. Или евентуално с 4 двуцифрени числа, каза Бруно. Явно развеселен от двусмислието на упражнението. И всички числа са между 20 и 40. В картичките трябва да има нещо повече, каза разочарована Сейтосан. Тези числа изглеждат прекалено произволни. За повечето хора, каза Габриела, те изглеждат произволни. За Абигейл Рокфелер обаче тези числа трябва да са били логично подредени. Къде е живеело семейство Рокфелер? Обърна се Еванжелин към Верлен, съзнавайки, че това е неговата област на проучване. Може би тези числа сочат към нейния адрес. Живели са на няколко различни адреса в Нью-Йорк, каза Верлен. Но жилището им на 54-та, Запад, е най-добре познато. Впоследствие Абигейл Рокфелер го прави дарение на музея за модерно изкуство. 54 не е едно от нашите числа, каза Бруно. 419. Момент, обади се Верлен, не знам защо не бях забелязал това досега. Музеят за модерно изкуство е бил една от най-важните цели на Абигейл Рокфелер. Бил е също и един от първите в серията обществени музеи и паметници, финансирани от нея и мъжа и кратко. Музеят за модерно изкуство е открит през 1928 година. 28 е първото число от картичките, каза Габриела. Точно така потвърди Верлен с нарастващо оживление. Числата 2 и 8 от щампата с лирата може би сочат този адрес. В такъв случай, каза Еванжелин, трябва да има още 3 места, отговарящи на останалите 3 рисунки. Какви са другите числа? Попита Бруно. 3 и 8, 3 и 0 и 3 и 9, отвърна Сейтосан. Габриела се наведе към Верлен и попита, възможно ли е да има съответствие. Изражението върху лицето на Верлен говореше за силно съсредоточаване. Всъщност, каза най-накрая той, галерия Манастирите, която е била голямата любов на Джон Д. Рокфелер, е открита през 1938 година. А 1930 година? Към 1930 година е завършена църквата в Ривърсайд, която, да си призная, никога не ни е била интересна.
Остава 1939 година, каза Еванджелин, която в очакване на откритието се чувстваше толкова нервна, че едва говореше. Построило ли е семейство Рокфелер нещо през 1939 година? Верлен мълчеше с Васил Вежди, сякаш прехвърляше на ум множеството адреси и дати от каталога на паметта си. Изведнъж каза, всъщност е построило. Центърът Рокфелер, техният арт деко магнум опус, е открит през 1939 година. Числата, които ти изпраща на Иночента, трябва да се отнасят. Именно за тези места обади се Владимир. Отлична работа, Верлен, каза Сайтосан и доразруши рушавите кадрици на Верлен. Атмосферата в стаята драстично се беше променила, усещаше се вълнението на неспокойното очакване. Самата Еванджелин можеше. 420. Единствено да се взира изумена в картите. Бяха останали в сейфа. Мазето, далече от нея и от другите нищо не подозиращи сестри повече от 50 години. Лирата обаче може да бъде само на едно от тези четири места, каза Габриела. Значи ще е най-разумно, ако се разделим на групи и ги претърсим всичките, каза Владимир. Верлен и Габриела отиват в манастирите, по това време на деня там е пълно с хора, така че да се изнесе нещо оттам ще бъде много сложно. Според мен това ще се постигне най-добре от човек, запознат с обичайната практика там. Сайтосан и аз ще отидем в църквата Ривърсайд. А Еванджелин и Бруно ще отидат в музея за модерно изкуство. А в центъра Рокфелер? Попита Верлен. Сайтосан каза, днес е невъзможно да се направи нещо там. Бъдни вечер е за Бога. Ще бъде лудница. Допускам, че именно за това го е избрала, подхвърли Габриела. Колкото по-трудно достъпно, толкова по-добре. Габриела взе кожената турбичка с плектъра и ангелоложкия бележник. Даде на всяка група картичката, свързана с съответното място. Може картичките да ни помогнат да намерим лирата. Каза. Тя? И ако ни помогнат? Попита Бруно. После какво? Ето това е голямата дилема пред нас, обади се Владимир и прокара пръсти през прошерената си коса. Да запазим ли лирата или да я унищожим? Да я унищожите? Извика Верлен, явно изненадан от обрата на разговора. От всичко, което казахте, е очевидно, че лирата е красива и безценна от всяка гледна точка. Този инструмент не е просто поредният древен артефакт, каза Бруно. Не е нещо, което може да се покаже в музея Метрополитън. Опасностите от него далеч надхвърлят историческото значение, което той може да има. Няма друга възможност, освен да го унищожим. Или пак да го скрием, каза Владимир. Съществуват множество места, където да го съхраним. 421. Опитахме това през 43-та година, Владимир, обади се Габриела. Добре е известно, че този метод се провали. Ако запазим лирата, това ще застраши бъдещите поколения, дори и да е в най-сигурното скривалище. Лирата трябва да бъде унищожена, това поне е ясно. Реалният въпрос е как? Какво имаш предвид? Попита Еванджелин. Владимир каза, това е едно от първостепенните качества на всички небесни инструменти, били са сътворени от небето и могат да се унищожат само от небесни създания. Не разбирам. Обади се Верлен. Само небесни същества или създания с ангелска кръв могат да унищожават небесна материя, каза Бруно. Сред тях са и нефилимите, каза Габриела. Ако искаме да я унищожим, намеси се Сайтосан, трябва да я поставим в ръцете именно на създанията, от които искаме. Да я предпазим. И трябва да ги надхитрим да унищожат предмета, към който те се стремят най-много от всичко друго във Вселената, обясни Габриела. Предметът, който може да ги излекува. Малко парадоксално, обади се Бруно. Но защо тогава да търсим лирата? Попита смаян Верлен. Защо да извадим от скривалището му нещо толкова важно, само и само за да го унищожим? Няма друга алтернатива, каза Габриела. Разполагаме с рядката възможност да се здобием с лирата. Щом я вземем, ще трябва да открием начин да я унищожим. Ако я вземем, каза Бруно. Губим си времето, каза Сайтосан и стана. Ще трябва да решим какво да правим с лирата, когато се здобием с нея. Не можем да рискуваме да я открият нефилимите. Като погледна часовника си, Владимир каза, наближава 4. Точно в 6 ще се срещнем в центъра Рокфелер. Това ни осигурява 3 часа да установим контакт, да претърсим сградите и да се срещнем отново. Не бива да допускаме грешки. Планирайте възможно най-бързия маршрут. Абсолютно. Нужни са скорост и прецизност. 422. Те станаха и си сложиха пълтата и шаловете, за да посрещнат студения зимен здрач. Само след секунди ангелолозите бяха готови да тръгнат. Докато слизаха по стълбището, Габриела се обърна към Еванджелин.
В бързината не трябва да губим представа за опасностите в нашата работа. Предупреждавам те, бъди много внимателна какво правиш. Нефилимите ще наблюдават. Те наистина чакат този момент от много дълго време. Указанията, които Абигейл Рокфелер ни е оставила, са най-ценните документи, докосвани някога от теб. Щом нефилимите разберат, че сме ги открили, ще ни атакуват безмилостно. Но как ще узнаят това? Попита Верлен и застана до Еванжелин. Габриела се усмихна тъжно, многозначително. Скъпо момче, те знаят точно къде сме. Имат информатори из целия град. По всяко време, на всички места, те чакат. Дори сега са наблизо и ни наблюдават. Моля ви, добави тя и още веднъж погледна настойчиво Еванжелин, внимавайте. Музей на модерното изкуство, Ню Йорк. Еванжелин облегна ръка на тухлената стена, излизаща на улица 54-та, запад. Леденият вятър прогаряше кожата и кратко. Над нея стъклени пана отразяваха скулптурната градина, същевременно разкривайки сложната конструкция на музея и наслагвайки образа на градината обратно върху самата нея. Светлините вътре бяха приглушени. Посетителите и музейните работници се движиха през интериора на галериите, видими в крайчеца на периферното зрение на Еванжелин. Притъмненото отражение на градината върху стъклото изглеждаше деформирано, изкривено, нереално. Изглежда скоро ще затварят, каза Бруно и бръкна дълбоко в джобовете на якето си за ски, запътвайки се към входа. По-добре да побързаме. На вратата Бруно си проби път през тълпата и застана пред касата за билети, където висок слаб мъж с козя брадичка и очила с рогови рамки четеше роман от Уилки Колинс. Той вдигна очи, придвижи поглед от Еванжелин към Бруно и каза. 423. След 15 минути затваряме. Утре е затворено за Коледа, но отваряме пак на 26-ти. С тези думи той се върна към книгата си, сякаш Бруно и Еванжелин вече не бяха там. Бруно се наведе над гишето и каза, търсим човек, който може би работи тук. Не ни е разрешено да разкриваме лична информация за служителите, каза мъжът, без да вдига очи от романа. Бруно плъзна по плута 200 доларови банкноти. Не ни трябва лична информация. Само къде можем да го намерим. Мъжът погледна над роговите си очила и като постави длан върху плута, пъхна набързо парите в джоба си. Как се казва? Алистър Кърл, каза Бруно и му показа картичката от шестото писмо на Абигейл Рокфелер. Да сте чували за него. Той погледна картичката. Господин Кърл не е служител. Значи го познавате, намеси се Еванжелин, облегчена и леко изненадана, че името съответства на действително лице. Кой не познава господин Кърл? Отвърна мъжът, излезе иззад гишето и ги поведе към улицата. Живее срещу градината с скулптурите. И посочи красив жилищен блок от преди войната, леко поостарял с годините. Горе сградата завършваше с покрит с медна ламарина мансарден покрив с големи прозорци с формата на люкове. Тънкият слой пътила бе направил бронза зелен. Но се навърта насам по всяко време. Той е един от старите пазачи на музея. След като влязоха в преддверието, Бруно и Еванжелин откриха името Кърл върху метална пощенска кутия, апартамент 9. Пети етаж. Повикаха раздрънкан асансьор, дървената кабина. Изпълнена с миризмата на подрас аромат на цветя, сякаш току-що бе свалила няколко стари дами, тръгнали на църква. Еванжелин натисна черно копче с отпечатано бяло пет. Вратата на асансьора изкърца и се затвори, кабината се заклатушка и бавно тръгна нагоре. Бруно извади картичката на Абигейл Рокфелер от джоба си и я задържа в ръката си. На петия етаж имаше два апартамента и от двата не се чуваше никакъв шум. Бруно провери номера и като намери съответната врата, на нея бе завинтен месингов номер 9, почука. 424. Вратата се открехна едва-едва и един старец надзърна, огромните му сини очи блестяха от любопитство. Да. Промълви мъжът, гласът му едвам се чуваше. Кого търсите? Господин Кърл. Попита Бруно, представително и вежливо, сякаш бе чукал на 100 подобни врати. Много съжаляваме, че ви безпокоим, адресът и името ви ни бяха дадени от Аби, каза човекът и очите му се втренчиха в картичката в ръката на Бруно. После отвори широко вратата и им махна да влязат. Моля, влезте. Очаквах ви. Два юркширски териера с червени панделки, вързани на кичурчетата над очите им, скочиха към вратата, докато Бруно и Еванжелин влизаха в апартамента и се разлаяха, сякаш искаха да прогонят неканените посетители. Ах вие, глупави момичета! Сгълча ги Алистър Кърл, вдигна едното кученце, пъхна го под мишница и поведе Бруно и Еванжелин по коридора. Апартаментът беше просторен, с семпли старинни мебели. Всеки предмет изглеждаше както ценен, така и занемарен, сякаш. Декорът беше старателно подбран с намерението да направи. Впечатление. Еванжелин седна на кушетка, възглавниците още топли от кученцата.
В мраморна камина гореше малък, но силен огън, от който лъхаше топлина. Пред камината имаше полирана масичка за кафе в стил Чипандейл с кристална купа с твърди бомбони в средата. Освен вестник Sunday Times, дискретно сканат върху странична масичка, сякаш нищо не бе докосвано през последните 50 години. Върху полицата на камината имаше цветна литография. Рамка – портрет на жена, достолепна и румена, с чертите на птица, която е на щрек. Еванжелин никога не бе имала причина или желание да се интересува от физиономията на Абигейл Рокфелер, но тутък си разбра, че именно тя е жената. Алистър Карл се върна без кучетата. Имаше къса, добре подстригана побеляла коса, кафяви кадифени панталони, сако от туит и успокояващи маниери, които накараха Еванжелин да се почувства добре. «Трябва да извините моите момичета», каза той и седнав. Кресло близо до камината. Не са свикнали с компания. Напоследък. 425. Имаме малко гости. Полудяха от радост, като ви видяха. Той сплете пръсти на скута си. Но стига за това, каза. Не сте дошли да си бъбрим. Може би вие ще ни кажете защо сме тук, започна Бруно и седна до Еванжелин на кушетката, като постави на масата картичката на Рокфелер. Няма никакво обяснение, само вашето име и на музея за модерно изкуство. Алистър Карл разгъна чифт очила и си ги сложи. Взе плика и го разгледа отблизо. Аби написа тази картичка в мое присъствие, каза той. Но вие имате само една картичка. Къде са останалите? Работим заедно шестима, каза Еванжелин. Разделихме се на групи, за да спестим време. Баба ми взе два плика. Кажете, попита Алистър, да не би баба ви да се казва Селестин Клушет. Еванжелин се изненада, като чу името на Селестин, особено от мъж, който не можеше да я познава. Не, каза тя. Селестин Клушет е мъртва. Толкова съжалявам да го чуя, каза Алистър и поклати. Отчаяно глава. Съжалявам също, че усилията по намирането се правят на части. Аби имаше едно специално изискване, това да се извърши от едно лице, или от майка иночента, или, ако мине много време, както най-вероятно е станало, от жена на име Селестин Клушет. Помня много добре условията, бях помощникът на госпожа Рокфелер по този въпрос и именно аз донесох на ръка картичката в манастира, Света Роза. Но аз си мислех, че лирата винаги е била у госпожа Рокфелер, отбеляза Бруно. О, не! Каза Алистър Карл. Госпожа Рокфелер и майка иночента се бяха разбрали точно кога да върнем предметите, за които. Се грижим, аби не мислеше да отговаря завинаги за тях. Възнамеряваше да ги върне веднага, щом усети, че е безопасно да го стори, а именно в края на войната. Ние смятахме, че иночента, или Селестин Клушет, ако се наложи, ще пазят пликовете и когато настъпи моментът, ще последват указанията в тях в определения ред. Изискванията бяха такива с цел да се осигури както безопасността на. 426. Предметите, така и безопасността на лицето, заело се със събирането. Им. Бруно и Еванжелин размениха погледи. Еванжелин беше убедена, че сестра Селестин не е знаела нищо за тези указания. Не сме имаш специални указания, каза Бруно. Само. Една картичка, която ни доведе тук. Навярно иночента не е споделила тази информация преди смъртта си, предположи Еванжелин. Убедена съм, че ако знаеше, Селестин би направила всичко, за да е сигурна, че желанията на госпожа Рокфелер ще бъдат изпълнени. Добре, каза Алистър, разбирам, че има някакво объркване. Госпожа Рокфелер беше останала с впечатлението, че Селестин Клушет ще напусне манастира и ще се върне в Европа. Доколкото си спомням, госпожица Клушет гостуваше там временно. Не се е получило така, каза Еванжелин и си спомни колко крехка и болнава бе станала Селестин през последните дни от живота. Си. Алистър Карл затвори очи, сякаш мислеше кой е най-правилният път, за да приключи с този проблем. Изведнъж стана и каза, е, остава ни само да продължим. Моля да дойдете с мен. Искам да ви покажа изключителната гледка от апартамента ми. Те последваха Алистър Карл към стена с големи кръгли прозорци, същите, които Еванжелин бе забелязала от улицата. Когато погледнаха през тях, пред очите им се разкри целият музей на модерното изкуство, входът от към улицата, стената с прозорците, окъпани от светлина. Еванжелин се облегна с ръце върху медната рамка на люка и погледна надолу. Точно под тях бе заграденото пространство на прочутата градина с наредените в нея скулптури, правоъгълната и кратка основа, покрита с сиви мраморни плочи. В средата на градината блещукаше тесен воден басейн, обсидианова тъмнота. Под снежните преспи плочите от сив мрамор изглеждаха воднисто мурави. От тук мога денонощно да наблюдавам градината, каза тихо Алистър Карл. Госпожа Рокфелер купи този апартамент точно с тази цел, аз да съм пазачът на градината. В годините преди смъртта и кратко станах свидетел на много промени.
градината беше разкопана и. 427. Пренаредена, колекцията от статуи се увеличи. Той се обърна към Еванжелин и Верлен. Не можехме да предвидим, че през уния години попечителите ще сметнат за необходимо да променят нещата така драстично. Градината на Филип Джонсън от 1953 година, емблематичната модерна градина, която човек си представя, заличи всички следи от първоначално замисленото. После, по някакви странни причини, решиха да модернизират градината на Филип Джонсън, пародия, ужасна грешка в преценката. Първо изкъртиха мрамора, прекрасен мрамор от Вермонт с уникални синьо-сиви оттенъци, и го замениха с някаква по-долно качествена разновидност. По-късно установиха, че оригиналът бил далеч по-добър, но това е друг въпрос. После отново разбутаха всичко, заменяйки новия мрамор с подобен на оригиналния. Щеше да бъде доста потискаща гледка, ако не се бях намесил лично. Алистър Кърл скръсти ръце на гърдите си, на лицето му се изписа задоволство. Съкровището, както разбирате, първоначално беше скрито в градината. А сега? Попита Еванжелин, останала без дъх. Вече не е ли тук? А би го скри на сигурно място в кухината в долната част на една от статуите, средиземноморката на Аристид Емайол, която има огромна кухина в основата. Тя смяташе, че Селестин Клошет ще се върне след няколко месеца, най-много след година. Там щеше да бъде в безопасност за кратко време. Но когато Аби умря през 48 година, Селестин не беше пристигнала. Скоро след това беше планирано Филип Джонсън да създаде своята модерна градина със скулптури. И затова преди да разрувят отново градината, аз се заех да преместя съкровището, приключи той. Процедурата ми изглежда доста трудна, каза Бруно. Особено при вида на охранителна система, инсталирана в музея за модерно изкуство. Аз съм пожизнен попечител на музея и моят достъп, макар и не тъй пълен, както на Аби, беше доста голям. Не беше трудно да уредя преместването. Трябваше просто статуята да се вземе за почистване и съкровището да се извади. Хубаво стана, че предварително се сетих да го направя. Ако ги бях оставил, то щеше да. 428. Бъде открито или повредено. И след като Селестин Клушет не дойде, разбрах, че просто трябва да изчакам. Бруно каза, положително е имало и по-сигурни начини за опазването на нещо толкова ценно. Според Аби, съкровището би било в най-голяма безопасност в някое населено място. Семейство Рокфелер създаде великолепни публични пространства. Госпожа Рокфелер, една практична жена, искаше да ги използва. С безценните предмети на изкуството в тях музеите естествено са най-сигурните места на остров Манхатън. Градината със скулптурите и манастирите са под постоянна охрана. Църквата Ривърсайд е по-сантиментален избор, фамилията Рокфелер изгради църквата върху терена на старото училище на господин Рокфелер. А центърът Рокфелер, големият символ на могъществото и влиянието на фамилията Рокфелер, беше жест към обществената им значимост в града. Той олицетворяваше целия спектър на тяхната власт. Предполагам, че госпожа Рокфелер би могла да остави и четирите предмета в сейфа на някоя банка и да приключи, но това не беше в стила и кратко, скривалищата имаха някаква символика, два музея, църква и търговски център. Две части изкуство, една част религия и една част пари, това са точните пропорции, с които госпожа Рокфелер желаеше да бъде запомнена. Бруно не каза нищо, само красноречиво погледна Еванжелин, явно му бе забавно. Алистър Кърл излезе от стаята и след малко се върна с дълга правоъгълна метална кутия. Остави я пред Еванжелин, като й подаде малък ключ. Отворете я, каза и кратко той. Еванжелин пъхна ключа в миниатюрната ключалка и го превъртя. Металният механизъм за чегърта, ръждата явно му пречеше, а после прищръкна. Еванжелин повдигна капака и съгледа две дълги тънки метални ограничители, изящни и златни, върху подложка от черно кадифе. Какво е това? Попита Бруно, явно изненадан. Как какво? Двете ръце на лирата, разбира се, каза Алистър. Вие какво очаквахте? Мислехме, започна Еванжелин, че съхранявате лирата. 429. Лирата ли? Не, не, ние не скрихме лирата в музея, усмихна се Алистър, сякаш най-накрая му бе позволено да им сподели тайната. Поне не цялата. И сте си позволили да я разглобите? Попита Бруно. Прекалено рисковано щеше да бъде да я скрием на едно място, отвърна Алистър Кърл и разтърси глава. Затова я разглобихме. Сега е на четири места. Еванжелин изумена се вторачи в Алистър Кърл. Та тя е на 1000 години, отрони накрая тя. Сигурно е изключително. Крехка. Лирата е един изненадващо здрав инструмент, каза Алистър Кърл. А плюс това ни помогнаха възможно най-добрите професионалисти.
А сега, ако не възразявате, каза Алистър Кърл, поведе ги обратно към камината и зае мястото си в креслото. Има доста голямо количество информация, която ми повериха да ви съобщя. Както споменах, госпожа Рокфелер допускаше, че парчетата ще бъдат събрани от едно лице и ще трябва да се вземат по определен ред. Тя планира събирането им по един много педантичен начин – музеят. На модерното изкуство е първото местонахождение, неговото име е написала в картичката с моето име, оставена за вас, последвано от църквата, Ривърсайд, манастирите и накрая – Прометей. Прометей ли? Попита Евангелин. Статуята на Прометей в центъра, Рокфелер, каза Алистър Кърл и се изправи в креслото, така че изведнъж сякаш стана по-висок от преди, с вид на патриции. Редът е именно в този вид, за да мога да ви дам определени указания, както и съвети и предпазни мерки. В Ривърсайд ще намерите един мъж, господин Грей, служител на фамилията Рокфелер. А би му повери този пост, но да си призная, не разбрах защо. Не може да се каже, че след всички онези години се отнасяше с внимание към желанията на госпожа Рокфелер, в редица случаи идваше при мен да иска пари. Според моите разбирания да се глези човек е лош знак. Във всеки случай, ако имате време, предлагам ви напълно да подминете господин Грей. Алистър Кърл извади някакъв лист от вътрешния джоб на сакото си и го разгърна на масичката за кафе. Тук е показано точното местонахождение на резонаторната кутия на лирата. Евангелин разгледа листа, насред който имаше лабиринт. 430. Лабиринтът на ултара на църквата, Ривърсайд, е подобен на този в Шартърската катедрала във Франция. По традиция, лабиринтите са били използвани като място за размисъл. За нашите цели, под цветето в средата на лабиринта е вграден плитък трезор, излета от метал касета, която може да се изважда и подменя, без да се повреди подът. Аби заключи резонаторната кутия вътре. Тя трябваше да бъде извадена съгласно тези указания. Що се отнася до струните на лирата, това е съвсем друго нещо. Те се намират в манастирите и трябва да се вземат с помощта на директорката, жена, която е информирана за желанията на госпожа Рокфелер и знае най-добрия подход при обстоятелства като нашите. Музеят ще бъде отворен още около половин час. На директорката на това пространство е наредено да осигури пълен достъп. Това ще се постигне след телефонен разговор с мен. Просто няма друг начин да се постъпи, без да се стигне до пълно объркване. Казахте, че вашите колеги сега са там. Баба ми, каза Евангелин. Кога отиде там? Попита Алистър. Вече трябва да е стигнала, каза Бруно и погледна часовника. Си. Алистър Кърл пребледня като платно. Дълбоко съм обезпокоен да чуя това. След като целият ред е объркан, кой знае какви опасности я очакват. Трябва да направим опит да се намесим. Моля да ми кажете името на баба ви. Незабавно ще се обадя. Той отиде до някакъв стар телефон с шайба, вдигна слушалката и набра някакъв номер. Само след секунди вече обясняваше ситуацията на някого от другата страна на линията. Фамилиарният тон на Алистър Кърл остави у Евангелин впечатлението, че и преди е обсъждал ситуацията с директорката. След като приключи с разговора, той каза, вече съм спокоен, този следобед в манастирите не се е случило нищо необичайно. Баба ви може и да е била там, но изобщо не е стигнала близо до скривалището. За наша радост, има още време. Моята позната ще направи всичко по силите си да намери баба ви и да й кратко помогне. После той отвори вратата на някакъв килер, облече тежко. Вълнено пълто и завърза около врата си изискано купринено шелче. 431. Като видяха това, Евангелин и Бруно станаха от кушетката. Трябва да тръгваме, каза Алистър Кърл и ги поведе към вратата. Членовете на групата ви не са в безопасност, всъщност щом вече е започнало събирането на инструмента, никой от нас не е в безопасност. По план 6 часа трябва да се срещнем в центъра, Рокфелер, каза Бруно. Рокфелер е на 4 преки от тук, отбеляза Алистър Кърл. Ще ви придружа. Мисля, че мога да ви помогна. Манастирите към музея за изкуство, Метрополитън, парка Форт Тайрън, Ню Йорк, Верлен и Габриела слязоха от таксито и хукнаха по улицата към музея. Пред тях се извисяваха група каменни сгради, а оттатък Хътсън се издигаха насипи. Верлен беше ходил в манастирите много пъти, намирайки съвършената прилика на музея със средновековен манастир за изворна утеха и истинско убежище от напрежението в града. Успокояващо беше да си в присъствието на история, дори и ако по всичко си личеше, че е малко нагласено. Чудеше се какво мисли Габриела за музея, след като бе виждала всичко автентично в Париж, древните фрески, разпятията, средновековните статуи в колекцията на манастирите, бяха известни като подражания на музея за средновековно изкуство, място, за което само бе чел в книгите. Беше разгарът на празничния сезон и музеят щеше да е препълнен с хора, дошли да прекарат следобеда в тиха размисъл пред средновековното изкуство.
ако някой ги следеше, както подозираше. Верлен, подобна тълпа, щеше да ги прикрие. Той огледа варовиковата. Фасада, внушителната централна кула, дебелата външна стена и се зачуди дали създанията не се крият вътре. Убеден беше, че са там иди. Чакат. Докато бързаха по неравните каменни стъпала, Верлен размишляваше върху сегашната мисия. Изпратени бяха в музея без ни най-малката представа как да направят проучването си. Знаеше, че Габриела е специалист в това, което върши, и вярваше, че тя ще намери начин да изпълнят тяхната част от мисията, но задачата. 432. Изглеждаше рискована. С цялата му любов към интелектуалното хищничество на подобни дарения, огромната трудност, пред която бяха изправени, бе достатъчна да го накара да обърне гръб, да потърси такси и да се прибере вкъщи. На сводестия вход на музея към тях забързано приближи дребна жена с лъскава червена коса. Облечена беше с копринена блуза и нанис перли, които проблясваха, докато тя идваше към тях. На Верлен му се стори, че жената бе стояла до вратата в очакване на пристигането им, но осъзна, че това не е възможно. Доктор Габриела Вълко, попита тя. Верлен разпозна акцента, подобен беше на акцента на Габриела и реши, че и тя е французойка. Аз съм Себин Клемантин, заместник директор на реставрационния отдел в манастирите. Изпратиха ме да ви помогна за вашата задача днес след обед. Изпратиха ви? Попита Габриела и внимателно огледа жената. Кой ви изпрати? Алистър Кърл, прошепна тя и им направи знак да я последват. Който работи от името на покойната Абигейл Рокфелер. Елате, ако обичате, ще ви обясня, докато вървим. Както Верлен предвиждаше, входното преддверие преливаше от народ с фотоапарати и пътеводители в ръце. В книжарницата на музея посетителите чакаха за билети, опашката се виеше покрай маси. Отрупани с книги по история на средните векове, книги за изкуство, студии по готическа и романска архитектура. През един тесен прозорец Верлен зърна още веднъж река Хъдсън, която течеше бавно, тъмна и спокойна. Въпреки опасността почувства как целият се отпуска, музеите винаги имаха успокояващ ефект върху него, което може би беше, при един самоанализ, една от причините да избере именно история на изкуството като своя специалност. Кураторският усет за самата сграда с колекцията на части от средновековни манастири, фасади, фрески и преддверия, взети от разрушени постройки в Испания, Франция и Италия, и реконструирани в колаж от старинни руини, допринасяше за все по-нарастващата лекота у него, което явно се случваше и с туристите, които штракаха с дигиталните си фотоапарати. С младите двойки, хванали се за ръце, с пенсионерите, изучаващи нежните, избледнели цветове на някаква. 433. Фреска. Презрението му към туристите, толкова категорично само преди ден, се бе превърнало в благодарност, че са тук. Влязоха в същинския музей през свързани помежду си галерии, всяко помещение се отваряше към следващото. Макар и да нямаше време да спре, докато минаваха, Верлен хвърляше поглед на изкуството, търсейки някакъв знак за това, за което бяха дошли в манастирите. Може би някоя картина или парче от статуя съответстваха на детайл в картичките на Абигейл Рокфелер, макар и да се съмняваше. Рисунките на Рокфелер бяха прекалено модерни, ясен пример за стила Art Deco в Нью-Йорк. Независимо от това той огледа една англосаксонска арка, някакво извоено от мрамор разпятие, стъклена мозайка, група колони с капители като аканти, реставрирани и почистени до блясък. Всеки от тези шедьоври би могъл да побере лирата. Себин Клемантин ги въведе в просторна стая, през стената от прозорци покрития като с глазура дървен под от широки дъски бе залят от плътна светлина. По стените бяха окачени поредица гоблени. Верлен ги позна тутък си. Беше ги изучавал в курса «Шедьоври на световното изкуство» още през първата година в университета и често бе виждал техни репродукции в списания и по плакати, макар и кой знае защо да беше забравил, че се намират в Нью-Йорк. Себин Клемантин ги беше довела при прочутите гоблени в преследване на еднорога. Прекрасни са, каза Верлен и заразглежда пишните червени и блестящите зелени багри на извезената флора. И брутални, добави Габриела и посочи убийството на еднорога, половината от преследвачите гледаха, ведри и безразлични. А другата половина забиваха копията си в шията на безпомощното създание. Това навярно е била голямата разлика между Абигейл Рокфелер и нейния съпруг, каза Верлен и кимна към гоблена пред тях. Докато Абигейл Рокфелер е финансирала музея за модерно изкуство и е прекарвала времето си в купуване на картини от Пикасо, Ван Гог и Кандински, мъжът и кратко е събирал изкуство от средновековието. Той ненавиждал модернизма и е отказвал да подкрепя страстта на жена си към него. Смятал го е за нещо. 434. Простъшко. Странно как миналото толкова често се смята за свещено. Докато към модерния свят се изпитва подозрение.
Често има съвсем очевидни причини за подозрение към модерното, каза Габриела и погледна през рамо към групата туристи, сякаш да се увери, че никой не ги следи. Но без ползите от прогреса, каза Верлен, още щяхме да си седим в мрачните векове. Скъпи Верлен, прекъсна го Габриела и като го хвана под ръка, продължи навътре в галерията. Наистина ли вярвате, че сме оставили мрачните векове зад гърба си? Вижте, започна Себин Клемантин и приближи до тях така, че да говори тихо. Моят предшественик ми даде указания да запомня една история, макар и досега да не разбирам напълно смисъла и кратко. Моля ви, слушайте внимателно. Габриела се извърна изненадана към нея, а Верлен улови съвсем незначителен намек за снисходителност по лицето и кратко, докато слушаше какво говори Себин. Алегорията на преследването разказва една приказка в приказката, прошепна Себин. Последвайте пътя на създанието от свободата до пленяването. Откажете се от хрътките, от фалшивата скромност на девицата, отхвърляте бруталността на клането и потърсете музиката там, където създанието отново заживява. Ръка, каквато е ръката на тъкачката, е изтъкала тази мистерия, затова и тя ще бъде разгадана с помощта на ръка. Екс Анджелас, инструментът сам се разкрива. Екс Анджелас. Попита Верлен, сякаш това беше единствената фраза от указанието, която го озадачи. На латински е, каза в отговор Габриела. Означава от ангелите. Явно фразата описва ангелския инструмент, изработен от ангели, но е странно, че го прави. Тя поспря, за да отправи благодарен поглед към Себин Клемантин и за пръв път да признае за легитимното и кратко присъствие, преди да продължи. Всъщност инициалите е често били включвани в печатите на документите, които ангелолозите от средновековието изпращали помежду си, но буквите означавали и PISTOLANDLORUM, нещо абсолютно различно. Едва ли госпожа Рокфелер е знаела това? 435. Може ли да се обясни с нещо друго? Опита Верлен и се наведе на рамото на Габриела, докато тя извади от куфарчето картичката на Аби Рокфелер, обърна я и погледна обратната и кратко страна. Има нещо като рисунка, каза Габриела и завъртя картичката, опитвайки да я разгледа по-добре. Имаше някаква поредица от леко нанесени линии, подредени по дължина, и до всяка линия беше написана цифра. Което обаче не обяснява абсолютно нищо. Значи имаме карта без легенда, каза Верлен. Може би, отвърна Габриела и помоли Себин да повтори. Указанията. Себин ги повтори дума по дума. Алегорията на преследването разказва една приказка в приказката. Последвайте пътя на създанието от свободата до пленяването. Откажете се от хрътките, от фалшивата скромност на девицата, отхвърляте бруталността на клането и потърсете музиката там, където създанието отново заживява. Ръка, каквато е. Ръката на тъкачката е изтъкала тази мистерия, затова и тя ще бъде разгадана с помощта на ръка. Екс Анджелас, инструментът сам се разкрива. Явно тя ни казва да следваме реда, по който се провежда ловът, а той започва в първия гублен, каза Верлен, като си проби път през тълпата, за да стигне първото пано. Ето тук ловната група тръгва към гората, където откриват еднорог, стремително го подгонват и после го убиват. Хрътките, на които госпожа Рокфелер ни съветва да не обръщаме внимание, са част от ловната група, а девицата, която също трябва да подминем, вероятно е една от жените, които стоят наоколо и гледат. Предполага се, че и ние трябва да пренебрегнем всичко това и да погледнем там, където създанието отново е живо. Това, каза Верлен и поведе за ръка Габриела към последния гублен, трябва да го има тук. Застанаха пред най-прочутия от гублените, точна зелена ливада, пълна с полски цветя. Еднорогът се беше привел по средата на кръгла ограда, окрутен. Габриела каза, това определено е гобленът, в който трябва да търсим музиката там, където създанието отново заживява. 436. Въпреки, че тук като че ли няма нищо, което да напомня за музика, отбеляза Верлен. Екс Анджелас, каза на себе си Габриела, сякаш си повтаряше фразата на ум. Госпожа Рокфелер никога не е използвала латински фрази в писмата си до иночента, каза Верлен. Очевидно тази фраза е използвана, за да привлече вниманието ни. На това място ангелите се появяват почти във всяка творба, каза Габриела, явно разочарована. Но тук няма нито един ангел. Права сте, съгласи се Верлен и започна да разучава еднорога. Тези гублени са аномалия. Въпреки че ловът на еднорога може да се тълкува, както споменава госпожа Рокфелер, като алегория, най-очевидно преразказ за разпъването и възкресението на Христос, това е една от малкото картини тук без явни християнски фигури или образи. Не е нарисуван Христос, няма никакви образи от стария завет и никакви ангели. Забележете, каза Габриела и посочи ъглите на гублена, как навсякъде из сцените са изтъкани буквите А и Е. Те са във всеки гублен и винаги като двойка. Сигурно са инициалите на благодетеля, поръчал гублените.
Възможно е, каза Верлен и разгледа отблизо буквите, изтъкани с златна нишка. Но вижте, буквата е в един момент е обърната с гърба напред. Буквите са били обърнати. А ако ги завъртим, каза Габриела, получаваме ЕА. Екс Анджелас, каза Верлен. Верлен толкова се приближи до гоблена, че успя да види. Сложната плетеница от нишки, от които се състоеше тъканта на сцената. Плътът миришеше на глина, векове наред беше излъган на прах и въздух, станали на разделна част от него. Себин Клемантин, която стоеше безмълвна отстрани и чакаше да помогне с нещо, се приближи. Елате, тихо ги подкани тя. Тук сте заради гоблените. Те. Са моята специалност. И без да дочака отговор, тя отиде при първото пано. Каза, гоблените преследването на еднорога са големи шедьоври. На средновековието, седем пана, изтъкани от вълна и куприна. Погледнати заедно, паната изобразяват кралска ловна група, сами. 437. Виждате хрътките, рицарите, девиците и замъците, оградени от ручеи и гори. Точният произход на гоблените остава нещо като загадка дори. След години проучване, на изкуствоведите са единодушни, че стилът сочи Брюксел, около 1500-та година. Първите писмени документи за гоблените с еднорога се появяват през 17 век, когато гоблените са вписани в каталог като част от имуществото на благородническа френска фамилия. Гоблените са открити и реставрирани в средата на 19 век. През 1920 година Джон Д. Рокфелер младши плаща за тях над 1 милион долара. Според мен това е било сделка. Мнозина историци ги смятат за най-изящния образец на средновековното изкуство в света. Верлен пристъпи още поблизо до гоблена, привлечен от вибриращия цвят и еднорога, който лежеше в центъра на тъканото пано, млечно-бяло животно с огромен вдигнат рог. Кажете ми, госпожице, обади се Габриела с известно предизвикателство в гласа. Дошли сте да ни помогнете или да ни предложите услугите на гид? Ще ви трябва гид, отвърна засегната Себин Клемантин. Виждате ли групата бодове между буквите? И тя посочи. Инициалите е над еднорога. Личи се, че е извършена доста задълбочена работа по реставрацията, отговори Верлен, сякаш отговорът на въпроса на Габриела беше най-очевидният в света. Повреден ли е бил? Значително, каза Себин Клемантин. По време на Френската революция са били плечкосани, откраднати от един замък и селените ги използвали десетилетия наред да покриват овошките си срещу слоните. Въпреки, че тъканта е била прекрасно, старателно възстановена, ако се вгледа човек отблизо, вредите личат. Докато Габриела разучаваше гоблена, мислите и кратко взеха като че ли нов обрат. Каза, пред госпожа Рокфелер се е изправило огромното предизвикателство да скрие инструмента и според знаците, които е дала като указания, тя наистина избира да го скрие тук, в манастирите. Така изглежда, каза Верлен и впери в Габриела поглед. Изпълнен с очакване. 438. За да постигне това, тя е имала нужда да намери място, което да е добре охранявано, и все пак открито, безопасно, и все пак достъпно, така че инструментът евентуално да може да се вземе. Габриела пое дълбоко дъх и огледа помещението, пред гоблените се бяха насъбрали тълпи на групи. После сниши глас и каза. Почти шепнешком, чудесно виждаме, че да се скрие нещо, неудобно за носене, каквато е лирата, инструмент, който се състои от голям корпус и напречни подпори, обикновено с големи размери, във фундаментален музей като манастирите, е почти невъзможно. И все? Пак знаем, че го е сторила. Да не би да намеквате, че лирата всъщност не е тук? Попита Верлен. Не, изобщо не твърдя такова нещо, каза Габриела. Точно обратното. Не мисля, че Абигейл Рокфелер би ни изпратила за зелен хайвер. Мисля върху дилемата, че има четири места за един инструмент и стигам до извода, че Абигейл Рокфелер е проявила изключително умение, за да скрие лирата. Намерила е най-безопасното място, но и е придала на лирата по сигурен вид. Според мен инструментът не е във вида, който очакваме. Сега вече изгубих нишката, каза Верлен. Себин се обади, като всеки ангелолог, взел един семестър по небесна. Музикология, история на ангелските хорове или разните други семинари, които се занимават с конструкцията и приложението на инструментите, знам, че лирата има един съществен компонент – струните. Докато много други небесни инструменти са изработени от скъпоценния небесен метал, известен като валкин, уникалният резонанс на лирата се дължи на струните и кратко. Те са направени от неидентифицирана субстанция, която ангелолозите отдавна смятат за сме от сребро и кичури ангелска коса. Какъвто и да е материалът обаче, звукът е изключителен поради състава на струните и начина, по който се опъват. Докато корпусът може да бъде сменен в зависимост от намеренията и целите. Вие сте учили в академията в Париж, каза впечатлена Габриела. 439.
Биенсър 3, доктор Волко, отвърна се Абин и леко се усмихна. Как иначе биха ми поверили пост като този? Вие може да не си спомняте, но аз посещавах вашия семинар по въведение в духовните военни дела. Коя година? Попита Габриела, изучавайки се Абин и опитвайки да си я спомни. Първият семестър на 1987 година, отговори се Абин. Последната ми година в академията, каза Габриела. Бяха любимите ми часове. Много се радвам да го чуя, каза Габриела. А сега можете. Да ми се отплатите, като ми помогнете да реш следната загадка, ръка, каквато е ръката на тъкачката, е изтъкала тази мистерия, затова и тя ще бъде разгадана с помощта на ръка. Габриела наблюдаваше Себин, докато повтаряше думите от писмото на госпожа Рокфелер, търсейки искрата на догадката. Тук съм, за да помогна при разрешаването и кратко, каза Себин. И вече знам какво означава освобождаването от гоблена. Нима госпожа Рокфелер е втъкала струните в този гоблен. Изуми се Върлен. Всъщност, отвърна се Абин, тя е наела много способен професионалист да извърши това вместо нея. Но да, те са тук, в гоблена, плененият еднорог. Върлен скептично изгледа паното. И как по дяволите ще ги извадим? Без да губи самообладание, се Абин каза, ако съм правилно информирана, процедурата е била майсторски изпълнена и не е оставила каквито и да било следи. Странно, че Абигейл Рокфелер е избрала толкова изящно произведение на изкуството, като предпазно средство, отбеляза Габриела. Себин каза. Каза, трябва да помните, че на времето тези гоблени са били частна собственост на семейство Рокфелер. Били са укачени в дневната на Абигейл Рокфелер от 1922 година, когато мъжът и кратко ги купува, до към края на 30-те, когато са донесени тук. Госпожа Рокфелер познава и тънко гоблените, включително и слабите им места. Себин посочи едно сериозно реставрирано парче от тъканта. Виждате ли колко? 440. Неравно е тук. Едно подръпване на нишката от корекцията и ще се. Отвори цял шеф. Към тях се опъти служител от музейната охрана, който стоеше в далечния край на стаята. Готови ли сте за нас, Гце Клемантин? Попита той. Да, благодаря, отвърна се Абин и придоби енергичен и професионален вид. Но ще трябва най-напред да опразним галерията. Моля, повикайте останалите. Се Абин се обърна към Габриела и Върлен. Уредила съм до тази част да няма достъп, докато трае процедурата. Ще имаме нужда от пълна свобода, за да работим по гоблена, задача, която би била невъзможна при подобна. Навалица. И можете да го направите. Попита Верлен, поглеждайки. Претъпканата зала. Разбира се, каза се Абин.
Аз съм заместник директор по реставрациите. Мога да организирам правенето на корекции, когато сметна за добре. Ами това? Попита Верлен и кимна към охранителната камера. Погрижила съм се за всичко, масир. Верлен се втренчи в гоблена, сърцето му затоптя побързо, като... Си помисли колко малко време имат да намерят струните и да ги извадят. Както първоначално подозираше, ремонтираната тъкан на труга на еднорога, която се намираше в горната третина на гоблена, съдържаше най-големия дефект. Беше високо, може би на 1,80 м от пода. За да се стигне, щяха да имат нужда от стол или стълба. Ъгълът нямаше да е идеален. Много възможно беше да се окаже трудно да разпоред шева, поради което можеше да се наложи да откачат гоблена от стената, да го прострат на пода и да работят там. Това обаче трябваше да стане само в крайен случай. Няколко служители от охраната влязоха в галерията и започнаха да отпращат хората вън от залата. След това те застанаха до вратата, за да пазят. Когато галерията бе вече празна, Себин придружи нисък плешив мъж покрай охраната и го заведе до гоблена, където той постави на пода метално куфарче и разгъна една стълба. Без да погледне нито. 441. Към Габриела, нито към Верлен, той иска чиста палата и започна да разглежда шева. Лупата, це Себин, каза мъжът. Себин отвори куфарчето, разкривайки скалпели, конци, ножици и огромно увеличително стъкло, което събра голям сноп светлина от помещението и го смали до единично огнено кълбо. Верлен гледаше как работи мъжът, опиянен от неговата самоувереност. Често се бе чудил на реставраторското умение и дори бе ходил на изложба, където показваха химическите процеси за почистване на подобни тъкани. Хванал увеличителното стъкло с едната ръка и скалпел с другата, мъжът прокара острието вред стегнати, плътни будове. При едно леко притискане будовете се отпуснаха. По същия начин той отвори и останалите бодове, докато в гоблена не се появи отвор с размерите на ябълка. Мъжът продължи да работи, съсредоточен като хирург. Застанал на пръсти, Верлен надникна в разпорения плат. Не успя да различи нищо, освен ветрило от цветни нишки, фини като косми. Мъжът помоли за инструмент от куфарчето и Себин му подаде дълга, тънка кука, която той вкара в дупката на тъканта. Пъхвайки я в пространството, ръката му попадна право между буквите А и Е. Той натисна куката и Верлен зърна ярка искра, около куката бе навита опалесцентна корда. Докато мъжът му подаваше струните, Верлен ги преброи. Бяха тънки като капиляри и толкова гладки, че се плъзгаха между пръстите на Верлен като восъчни. 5, 7, 10 струни паднаха отпуснати и гъвкави върху ръката му. Мъжът слезе по стълбата. Това е всичко, каза той, сякаш изтрезнял от стореното, все едно, че бе осквърнил светиня. Себин пое струните, нави ги стегнато и ги постави в платнена турбичка с цип. Постави турбичката в ръката на Верлен и каза: «Последвайте ме, мадам, масир», и поведе Габриела и Верлен към входа на галерията. «Знаете ли как да ги прикачите?» попита след малко Себин. Габриела каза: «Ще се справя, сигурна съм». «Да, разбира се», отвърна Себин и штракна с пръсти. Охранителите се събраха около тях, по три от всяка страна. 442. Внимавайте, каза Себин и целуна Габриела по двете страни, по парижки маниер. Желая ви късмет. Докато охранителите придружаваха Габриела и Верлен през музея, разбутвайки вездесъщата тълпа, на Верлен му се стори, че всички направени от него проучвания, всички разочарования и безплодни търсения през академичния му живот неизвестно как го бяха довели до този миг на триумф. Габриела вървеше до него, жената, която го бе накарала да проумее призванието си като ангелолог и своето бъдеще, ако дръзнеше да се надява, с Еванжелин. Сводовете над тях се точеха един след друг, тежката романска архитектура преминаваше в леките конструкции на готиката, а той стискаше в ръката си турбичката със струните на лирата. Църквата Ривърсайд, Морнингсайд Хайтс, Ню Йорк. Църквата Ривърсайд беше импозантна катедрала в неоготически стил, която се издигаше зад Колумбийския университет. Владимир и Сайтосан изкачиха заедно стъпалата до украсена с железни дискове дървена врата. Ботушите с високи топчета на Сайтосан хрущеха по посипания със сол лед, а раменете и кратко бяха плътно загърнати с черен шал. Когато влязоха, по слабата светлина вътре беше като сиянието на пчелен мед. Владимир примигна, очите му се пренастроиха към атмосферата. Църквата беше пуста. Като оправи вратовръзката си, Владимир мина покрай нишата, където посрещаха влизащите, изкачи няколко стъпала и влезе в голямо преддверие. Стените бяха от жълтеникав камък, който стигаше чак до пресечната точка на кръстатите сводове, единият се срещаше с другия като издоти от вятъра платна, вдигнати в някое претъпкано пристанище.
Понататък, през няколко широки двойни врати, Владимир забеляза все по-нарастващата дълбочина на църковния нос. Първият му импулс беше да претърси църквата, но се сдържа. Защото вниманието му се насочи към две медни плочи, окачени на стената. Първата беше в памет на Джон Д. Рокфелер младши. 443. Щедростта му за построяването на църквата. Втората плоча беше посветена на Лора Селестия Спелман Рокфелер. Лора Селестия Спелман е свекървата на Абигейл Рокфелер, прошепна Сейтосан, след като прочете надписа на плочата. Владимир каза, мисля, че семейство Рокфелер са били отдадени на църквата, особено поколението от Кливланд. Джон Д. Рокфелер младши е платил за построяването на църквата. Това обяснява защо госпожа Рокфелер е имала достъп тук, обясни Сейтосан. Невъзможно би било да пазиш нещо тук без вътрешна помощ. Висок, хленчещ глас сепна Владимир. Вътрешна помощ, каза гласът, и много пари. Владимир се обърна и съгледа приличащ на жаба старец с елегантен сив костюм и гладко сресана сива коса, който се появи в коридора. Върху лявото му око имаше монокъл, чиято златна веришка висеше на бузата му. Владимир отстъпи инстинктивно назад. Простете, че ви стреснах, започна мъжът. Аз съм господин Грей и не можех да не забележа, че сте тук. Господин Грей изглеждаше полусляп от притеснение. Очите му направо се изцъклиха, докато оглеждаше коридора и накрая погледът му спря на Владимир и Сейтосан. Бих ви попитал кои сте, но вече знам, продължи господин Грей и посочи картичката на Абигейл Рокфелер в ръката на Владимир. Може ли? И той взе картичката, разгледа я внимателно и каза, виждал съм я и преди. Всъщност аз помогнах да се уреди отпечатването на тези картички, когато работех като разсилен при гъжа Рокфелер. Бях само на 14. Веднъж я чух да казва, че харесва раболепното ми поведение, което взех за комплимент. Даваше ми да изпълнявам поръчки до центъра на града за хартия, до печатарите, до центъра да платя на художника. Тогава може би ще ни обясните значението на картичката. Попита Сейтосан. Тя смяташе, продължи господин Грей, без да обръща внимание на Сейтосан, че ангелозите ще ли да дойдат. И ние пристигнахме, каза Владимир. Можете ли да ни кажете какво следва понататък? 444. Ще отговоря на въпросите ви направо, каза господин Грей. Но първо трябва да отидем до кабинета ми, където да поговорим на спокойствие. Слязоха по каменното стълбище отстрани на преддверието. Господин Грей се движеше напред с бърза крачка, прескачайки по няколко стъпала наведнъж в бързината. Долу пред тях се откри тъмен коридор. Мъжът блъсна една врата и ги въведе в тесен кабинет, отрупан с книжа. Купчини на отворени писма едва се крепяха върху метално бюро. По пода бяха разпилени спирали от подострен молив. До метална кантонерка висеше стенен календар от 1978 година, отворен на месец декември. Вече в кабинета поведението на господин Грей издаде възмущението. Му. Мда. Вие със сигурност хубаво сте си прекарали времето. Докато се наканите да дойдете тук, каза той. Бях започнал да си мисля, че има някакво недоразумение. Госпожа Рокфелер би се разгневила от това, би се обърнала в гроба, ако бях умрял, преди да съм доставил пакета, както тя искаше. Взискателна жена беше госпожа Рокфелер, но много щедра, и моите деца, и децата на моите деца ще усещат ползата от уговорката ни, за разлика от мен, който чаках половината си живот да дойдете. Бях едва младеж, когато тя ме наеда. Наглеждам делата на църковната канцелария, току-що пристигнал от Англия, без никакво положение в този свят. Госпожа Рокфелер ме настани тук, в този кабинет, и ми нареди да чакам вашето пристигане, което и правих, непрестанно. Разбира се, бяха взети мерки, ако ме бяха изгонили, преди да пристигнете, което трябва да кажа, че можеше да се случи всеки ден, явно, че не ставам по-млад, но да не си позволяваме да ни минават такива зловещи мисли, не, господине. В този важен час трябва да ни засягат единствено желанията на нашата благодетелка, а мислите ни да са обърнати към една единствена тържествена надежда – бъдещето. Господин Грей примигна и нагласи монокъла си. Елате да се заемем с работа. Отлична идея, каза Владимир. Господин Грей отиде до кантонерката, извади от джоба си връзка с номерирани ключове и се зае да намери точния номер. Завъртя ключа, чекмеджето на шкафа щракна и се отвори. 445. Момент, каза господин Грей и се повдигна да види папките. А, да, ето. Документите, които ни трябват. Прелисти страниците и спря на дълъг списък с имена. Това е формалност, разбира се, но гъжа Рокфелер уточни, че само тези в списъка, или наследниците на тези лица, ще бъдат упълномощени да получат пакета. Да видим.
Дали вашето име или имената на вашите родители или на дядовците и бабите ви, или дори на прадядовците и прабабите ви са сред тези имена. Владимир разгледа списъка, разпознавайки всички главни ангелолози на 20 век. Откри своето име в средата на последния ред, до това на Селестин Клушет. Ако нямате нищо против, подпишете се тук и тук. А после още веднъж тук, на този ред най-долу. Владимир разгледа документа, дълъг юридически документ, който бегло потвърждаваше, че господин Грей е изпълнил задачата да достави предмета. Знаете ли, каза господин Грей вместо извинение, аз получавам своето възнаграждение едва след като доставката е изпълнена, което се доказва с вашия подпис. Юридическият документ е много специален, а адвокатите са непреклонни, беше притеснително, както можете да си представите, живея, без да се обезщети труда ми. Колко дълги години се борих, очаквайки да дойдете, за да мога да се пенсионирам на служба в този нещастен кабинет. И ето ви тук, каза господин Грей, подавайки писалка на Владимир. Просто формалност, забележете. Преди да подпиша, каза Владимир и бутна документа настрани, трябва да получа предмета, който сте пазили за мен. Едва доловима хладина смрази чертите на господин Грей. Разбира се, каза труснато той. Пъхна договора под мишница и пусна писалката в джоба на сивия си костюм. От тук каза им с отривист глас, а после ги изведе от кабинета и тръгна нагоре по стълбите. Докато се връщаха на горното ниво на църквата, Владимир изостана, прикрит от сенките на предверието. Студията му по ефирна музикология беше погълнала младостта му и го беше въвличала все по-дълбоко в затворения свят на ангелоложката дейност. След войната той се беше отказал от тази дисциплина. Беше създал 446 скромна пекарна за сладки и торти, чиято простота му носеше успокоение. Беше сметнал, че до тогавашната му работа е безполезна. Че човечеството едва ли може да направи нещо, за да спре нефилимите. Върна се едва след като Габриела лично бе дошла при него да го моли да се присъедини към усилията им. Казала беше, че имат нужда от него. По това време той се съмняваше, но Габриела се умя да бъде доста убедителна, а и той виждаше мрачните промени, които бяха започнали. Не можеше да каже как разбра, наверно заради суровото обучение в своята младост, а може и от обикновена интуиция, но разбра, че не бива да се доверява на господин Грей. Господин Грей се запъти неуверено по централната пътека на църквата, повеждайки Владимир и Сайтосан към прохладната тъмна вътрешност. Познат мирис лъх на Владимир, махавият аромат на тамян изпълваше въздуха. Въпреки неизброимите цветни витражи, пространството оставаше здрачно, почти непрогледно. Над тях се спускаха на дебели въжета готически полилей, оксидирани железни колела със сложна украса, по краищата със свещи. Готическият амбон бе масивен, пръстен след пръстен и извайни фигури се изкачваха по страните и стигаха до алтара, а навсякъде из църквата на високи поставки имаше коледни звезди, свързани около саксиите ярки червени панделки. В сенките пред тях, отделена от носа с дебел тъмнокафяв шнур, се намираше апсидата. Господин Грей откачи кадифеното въже и го пусна на пода. Звукът от металната халка проехтя в тишината. В мраморния пот бе изграден каменен лабиринт. Господин Грей потрупа с върха на обувката си върху него, нервно, в някакъв налудничав ритъм. Госпожа Рокфелер го остави тук, каза той, плъзгайки крак по камъка. В центъра на лабиринта. Владимир мина по дължината на лабиринта и внимателно разгледа реда от камъни, изглеждаше невъзможно да се скрие нещо под тях. Трябвало е да се разбият камъните, но не вярваше да си го е позволила нито госпожа Рокфелер, нито който и да било друг, ангажиран в грижа за изкуството и опазването му. Но как? Попита Владимир. Изглежда съвършено гладко. О, не, отвърна господин Грей и застана до Владимир. Това е просто илюзия. Елате, вижте отблизо. 447. Владимир клекна на пода и разгледа мрамора. По ръба на централния камък почти незабележимо минаваше тънък, фин улей. Фактически е невидим, каза той. Дръпнете се, каза господин Грей. Нагласи се точно над камъка и натисна центъра. Камъкът се повдигна от пода като на пружина. И с едно леко извиване на ръката господин Грей отстрани централния камък от лабиринта. Изумително, каза Сайтосан, надничайки през рамото на Гангрей. С изкусен каменоделец и куп пари всичко може да се постигне, каза господин Грей. Познавахте ли покойната госпожа Рокфелер? Не, каза Владимир. Не лично. Жалко, каза господин Грей. Тя имаше остър усет за социална справедливост, белязан с лудостта на една поетична натура, рядка комбинация при жени с нейното положение. Първоначално казваше, че когато дойдат ангелолози да поискат предмета, оставен на моите грижи, трябва да ги отведа до лабиринта и да ги попитам за серия от числа.
Госпожа Рокфелер ме увери, че който и да дойде, трябва да знае тези числа. Аз съм ги запаметил, разбира се. Числа ли? Каза Владимир, слисан от неочаквания тест. Числа, господине. Господин Грей извади камъка от пода. Отдолу имаше вратичка за сейф с ключалка с шифър в центъра. За да отворите това, ви трябват числа. Предполагам, можете да си представите, че сте минотавърът, който си проправя път през каменен лабиринт. Господин Грей се усмихна, наслаждавайки се на смущението, което бе предизвикал. Владимир се вторачи в сейфа, вратичката му бе наравно с пода. Под лабиринта, докато Сейто Сан се наведе над него и попита, колко числа има във всяка комбинация. Това не мога да ви кажа, отвърна господин Грей. Сейто Сан завъртя последователно всеки от дисковете. Картичките на Абигейл Рокфелер са били направени с цел да бъдат дешифрирани от иночента, каза Сейто Сан, говорейки бавно, сякаш рувеше в мислите си. Отговорите на иночента потвърждават, че тя броила струните на лирата по картичките и, допускам, е. Записала числата. 448. Поредността, допълни Владимир, беше 29, 30, 38 и 39. Сейто Сан завъртя всеки от четирите диска според числата и дръпна вратичката. Тя не се отвори. Това е единствената поредност от числа, с която разполагаме, каза Сейто Сан. Те трябва да участват в някаква комбинация. Четири числа и четири диска, каза Владимир. Възможни са 64 различни комбинации. Няма начин да проверим всичките. Няма време. Освен ако няма точно указание за реда на числата, каза Сейто Сан. Спомняте ли си хронологията, в която бяха дадени? Верлен ни каза поредността, в която числата са се появили върху картичките. Владимир се замисли за момент. 28, 38, 30 и накрая 39. Сейто Сан завъртя всеки диск, внимателно набирайки числата. Дръпна дръжката на сейфа. Отвори се без всякаква съпротива. Тя бръкна вътре, извади тежък пакет, загърнат в зелено кадифе и махна кадифето. Върху каменния лабиринт засия в златисто резонаторната. Кутия на лирата. Прекрасна е, каза Сейто Сан и я обърна, за да я разгледа от всички страни. Основата бе заоблена, две еднакви рамене се извиваха нагоре и след това се закръгляха по краищата като рогата на бик. Златните повърхности бяха гладки и полирани до блясък. Но няма. Струни. Нито напречни подпори, каза Владимир. Той коленичи до Сейто Сан и погледна инструмента, полегнал в ръцете и кратко, това е само част от лирата. Много важна част, но само тя е безполезна. Затова бяхме изпратени на четири места. Частите са били пръснати на различни места. Трябва да съобщим на другите, предложи Сейто Сан и внимателно върна резонаторната кутия в кадифеното и кратко легло. Трябва да знаят какво търсят. Владимир се обърна и погледна в лицето господин Грей, който стоеше. Разтреперан помежду им. 449. Вие не знаехте комбинацията. Чакали сте ни да дойдем и да ви я дадем. Ако я знаехте, сам щяхте да вземете съкровището. Няма защо да се притеснявате за това, кое съм знаел и кое не, каза господин Грей и лицето му се зачерви от пота. Съкровището не принадлежи на никого от нас. Какво имате предвид? Попита, невярваща на очите си, Сейто Сан. Има предвид, каза някакъв глас от дъното на апсидата, познат глас, който предизвика ледени тръпки на ужас по тялото на Владимир, че играта приключи преди много години. Игра, която ангелолозите загубиха. Отуплаха монокълът на господин Грей падна от окото му и без да се бави нито миг повече, той изтича през апсидата и се скри в една странична пътека на носа. Сивото на костюма му се появяваше, то изчезваше, когато минаваше през петната от светлини и сенки. Докато гледаше как господин Грей бяга, Владимир различи групи гиборини по пътеките в църквата. Белите им коси и червени крила се виждаха ясно. Сумръка. Създанията проследиха с очи, като слънчогледи, следващи. Пътя на слънцето, как господин Грей минава. Преди обаче да се измъкне, един гиборин го скръпчи. Владимир видя това и всяко съмнение за естеството на срещата се изпари, ангелолозите бяха попаднали в капан. Очакваше ги не друг, а Парсивал Григори. За последен път Владимир се бе срещал с Григори преди десетки години, когато беше младо протеже на Рафаел Вълко. Беше се сблъскал лице в лице с жестокостите, които фамилията Григори вършеше през войната. Станал беше свидетел на огромната мъка, причинена на ангелолозите, Серафина Вълко бе изгубила живота си заради машинациите на Парсивал Григори, а и Габриела едва не беше умряла. После Парсивал Григори се превърна в смайваща, страховита фигура. Сега обаче беше само един болнав мутант. Без да предупреждава, Парсивал Григори завъртя главата от слонова кост на бастуна си и отвътре се подаде стоманеното острие на къма.
Ножът проблесна само за секунда на оскъдната светлина, разсичайки въздуха. После седна единствено светкавично движение. Парсивал Григори пристъпи напред и заби камата в тялото на господин Грей. Изражението на мъжа премина от изненада в неверие, а след това се превърна в стихваща, неутешима печал. И докато Парсивал. 450. Григори изтегляше ножа, господин Грей се строполи на пода, тихо хленчеше, а около него се оформише локва кръв. Очите му задържаха воднистия взор на смъртта само за няколко мига. Точно както бързо бе извадил камата, така бързо Парсивал е избърса в бяла, купринена кърпа и я пъхна обратно в бастуна си. Владимир видя, че колежката му с резонаторната кутия в ръка се бе отделила от него и безшумно се промъкваше към задната част на църквата. Преди Парсивал да я забележи, Сейто сам вече беше стигнала вратата. Парсивал вдигна ръка и нареди на гиборимите да я последват. Половината от тях се насочиха към нея, докато останалите пристъпиха напред. Дългите им одежди се влачеха по мраморния пот, докато окръжаваха апсидата. С втори жест на ръката Парсивал нареди на създанията да хванат Владимир. Притиснат от всякъде в обръча им, Владимир усети как мирише кожата на създанията, усети зад себе си и ледения полъх от телата им. А когато създанията размахаха крила в някакъв неотстъпен, тежък ритъм, по врата му премина хладен повей. Тя ще занесе лирата на Габриела, извика Владимир, който се мъчеше да се отскубне от създанията. Парсивал погледна презрително към Владимир. Надявах се да видя скъпата ми Габриела. Зная, че именно тя е зад тази малка мисия. С годините тя започна да ми се изплъзва. Владимир затвори очи. Спомни си как Габриела беше внедрена във фамилията Григори и това беше сензация за ангелоложката общност, най-голямата, най-съкрушителната нелегална задача през 40-те години. Работата и кратко наистина прокара път към съвременното изучаване на нефилимските фамилии и им осигури полезна информация. Но доведе до опасни последици за всички тях. И сега, след толкова години, Парсивал Григори още търсеше отмъщение. Като се опря тежко на бастуна си, Григори закуцука към Владимир. Кажи ми, каза той. Къде е тя? Парсивал се наведе към Владимир така, че той видя емуравите кръгове под очите на нефилима, плътни като синини на фона на бутата му кожа. Зъбите му бяха съвършено равни и тъй бели, че изглеждаха като облечени в седев. И все пак Парсивал устаряваше. 451. Мрежица от фини бръчки заобикаляше устата му, признак, че е станал поне на 300 години. Помняте, каза Парсивал и присви очи, сякаш сравняваше мъжа пред него с оня в паметта си. Беше по мое време в Париж. Спомням си лицето ти, макар и времето да те е променило почти до неузнаваемост. Ти помогна на Габриела да ме измами. А ти, каза Владимир, възстановявайки равновесието си, предаде всичко, в което вярваше, семейството си, прадедите си. Дори и сега не си я забравил. Кажи ми, много ли ти липсва Габриела Леви Франш? Къде е? Попита Парсивал и се взря в очите на Владимир. Никога няма да ти кажа това, отвърна Владимир и гласът му секна. Знаеше, че с тези думи е избрал смъртта. Парсивал пусна бастуна с дръжката от слонова кост. Бастунът издрънча на пода и звукът му рязко отекна из цялата църква. После постави дългите си студени пръсти на гърдите на Владимир, сякаш да чуе как бие сърцето му. Тялото на Владимир се разтърси от електрически вибрации и това отне способността му да мисли. В последните минути от живота си са зажаднели за въздух дробове. Владимир бе погълнат от ужасяващата прозрачност на очите на своя убиец. Бяха бледи, заобиколени с червен кръг, ярък като огъня от запален химикал, застинал в замръзнала атмосфера. И докато съзнанието на Владимир постепенно изчезваше, той си спомни сладкото усещане при допира до резонаторната кутия на лирата, тежка и прохладна в ръцете му, спомни си и колко бе купнял да чуе нейната небесна мелодия. Ледената пързалка в центъра, Рокфелер, Пето Авеню, Ню Йорк, Еванджелин гледаше пързалката и следваше бавното движение в кръг на канкюрите. По лъскавата повърхност на леда се спускаха цветни светлини, разпиляваха се под остриятата на канките и изчезваха в сенките. В далечината, на фона на масивна сива сграда се издигаше огромна коледна елха. Червените и сребристите светлини блещукаха като милиони светулки, уловени в стъклен конус. Редици от величествени ангели-вестители, снежни и бели като листана. 452. Лилия крила стояха по телхата като легиони от стражи. Телата им, изработени от тел, бяха осветени, а дългите месингови тръби, вдигнати към небесата в хорова възхвала. Магазините по пешеходната зона, книжарници и магазини за дрехи, павилиони за канцеларски материали и шоколадови изделия, бяха започнали да затварят и изпръщаха в нощта клиентите си с подаръци и пълни пликове в ръце. Еванджелин се загърна в пълтото си като в топъл пашкул.
Беше прегърнала студената метална кутия с внимателно положените вътре напречни подпори на лирата. До нея Бруно Бехстейн и Алистър Кърл облеждаха тълпите зад пързалката. Стотици хора се трупаха на площадката. От миниатюрен високоговорител над тях се носеше мелодията на «Бяла Коледа», изпъстрена със смях от към пързалката. 15 минути оставаха до определеното за срещата време, а останалите не се виждаха никъде. Въздухът беше свеж и миришеше на сняг. Еванджелин вдъхна и се закашля. Дробовете и кратко бяха толкова свити, че едва дишаше. Усещането за някакъв дискомфорт в гърдите и кратко бе прераснало през последните няколко часа в сериозна суха кашлица. Всяко вдишване я затрудняваше и с него поемаше съвсем мъничко въздух. Алистър Кърл свали шала си и грижливо го сложи върху яката на Еванджелин. «Замръзвате, скъпа моя», каза той. «Пазете се от този вятър». «Почти не го бях забелязала», каза Еванджелин и уви мекия. Купринен шал около шията си. «Прекалено съм притеснена, за да усещам нещо. Останалите трябваше вече да са тук. Точно по това време на годината дойдохме в центъра, Рокфелер, с четвъртата част от лирата», каза Алистър Кърл. «Коледата на 1944 година. Докарах Аби тук посред нощ и кратко помогнах в една страхотна буря. За щастие тя предвидливо се беше обадила на охраната, за да ги информира, че идваме. Помощта им се оказа много полезна. Значи знаете какво е скрито тук», каза Бруно. «Видели сте го?» «О, да», отвърна Алистър Кърл. «Само пакувах ключетата. За настройка на лирата в предпазния кълъв. Беше доста трудно да намеря кълъв, за да скрием ключетата тук, но Аби беше убедена, че това е най-доброто място. Със собствените си ръце донесох кълъфа и...» 453. Помогнах на госпожа Рокфелер да го скрие. Ключетата са миниатюрни, така че кълъфът тежеше точно колкото джобен часовник без веришката. И е толкова плосък, че никой не би се сетил какво съдържа една толкова съществена част от инструмента. Но е факт, лирата няма да издаде и звук без ключетата за настройка. Еванджелин опита да си представи миниатюрните ключета. «А знаете ли как да склубите лирата?» попита тя. «Като във всички подобни случаи, и тук трябва да се спазва определен ред», отвърна Алистър. «Щом подпорите бъдат поставени в основата на лирата, струните трябва да се навият около настройващите ключета, всяка опаната до определена степен. Трудното, според мен, е в настройката на лирата, защото това изисква трениран слух». И като насочи вниманието им към ангелите, събрани под коледната елха, той добави: «Уверявам ви, че лирата въобще не прилича на стереотипните инструменти, които носят ангелите-вестители. Телените ангели под...» Коледната елха бяха поставени в центъра, Рокфелер, през 1954. Една година след като Филип Джонсън завърши градината с скулптурите на Аби Олдрич Рокфелер и 10 години след заравянето на съкровището на това място. И въпреки, че появата на тези прелесни създания тук е чисто съвпадение, госпожа Рокфелер се беше споминала и никой освен мен не знаеше какво е скрито тук, намирам тази символика за доста изящна. Колко точно приляга тази колекция от вестители, не намирате ли? Човек го усеща в момента, в който стъпи на площада по Коледа, тук е съкровището на ангелите, в очакване да бъде намерено. Да не би кълъфът да е оставен близо до коледната елха? Попита Еванджелин. Съвсем не, отговори Алистър Кърл и посочи към края на пързалката, където се издигаше статуята на Прометей. Гладката и кратко позлатена бронзова повърхност бе облета в светлина. Кълъфът е част от статуята на Прометей. Намира се там, в своя златен затвор. Еванджелин се взря в скулптурата на Прометей. Тя се извисяваше нагоре и сякаш бе уловена насред полета си. Огънят, откраднат от огнището на боговете, гореше в издължените му пръсти. А около краката му имаше бронзов пръстен с зодиите. Еванджелин. 454. Познаваше добре мита за Прометей. След като открадва огъня от боговете, Прометей бива наказан от Зевс, който го оковава на една скала и изпраща орел да кълве тялото му за вечни времена. Наказанието на Прометей отговаря на престъплението му, дарът на огъня бележи началото на човешкото обновяване и технология, и затвърждава все по-нарастващата несъстоятелност на боговете. Никога не съм виждала статуята отблизо, призна Еванджелин. На светлината на пързалката кожата на Прометей сякаш се тупеше. Прометей и огънят, който бе откраднал, бяха едно пламтящо цяло. Не е шедьовър, каза Алистър Кърл, но въпреки това подхожда перфектно на центъра Рокфелер. Полманшип беше приятел на семейство Рокфелер, те познаваха добре творчеството му и му възложиха да изработи скулптурата. В мита за Прометей има нещо повече от спомен за моите бивши работодатели, тяхната изобретателност и жестокост, тяхното лукавство, тяхната доминираща власт. Маншип знаеше, че тези качества няма да се изгубят в Джонда.
Рокфелер младши, който бе използвал цялото си влияние, за да изгради центъра Рокфелер в периода на голямата депресия. Не са загубени и за нас, каза Габриела, изненадвайки Еванджелин, когато се появи между тях заедно с Верлен. Прометей държи огъня в ръцете си, но благодарение на госпожа Рокфелер пази й. Нещо още позначимо. Габриела? Извика Еванджелин. Изпита огромно облегчение, докато прегръщаше баба си. Едва тогава, усещайки крехката прегръдка на Габриела, тя осъзна колко се бе притеснявала за нея. Намерихте другите части от лирата, нали? Попита. Нетърпеливо Габриела. Покажете ми ги. Еванджелин постави кутията с напречните подпори върху студения цимент и я отвори. Габриела отвори куфарчето, където бе прибрала платнената турбичка с струните на лирата, плектъра и ангелоложкия дневник, и прибра вътре и кутията. Едва след като събра частите на инструмента в куфара и се убеди, че е затворен здраво, Габриела забеляза, че до групата е застанал Алистър Кърл. Тя го огледа подозрително, докато Еванджелин не ги запозна и не обясни връзката му с госпожа Рокфелер и помощта, която им беше оказал. 455. Знаете ли как да извадим ключетата от статуята? Заинтересува се Габриела. Нали знаете къде са скрити? Точното място, мадам, отговори Алистър Кърл, е запечатано в съзнанието ми вече половин век. Къде са Владимир и Сайтосан? Попита Бруно, сякаш изведнъж разбрал, че липсват двама от ангелолозите. Верлен погледна часовника си. Трябваше вече да са тук. Бруно хвърли поглед към статуята на Прометей, която проблясваше в края на парзалката. Не можем да чакаме дълго. Не можем да чакаме и секунда, каза Габриела. Прекалено опасно е да се показваме така. Да не ви преследват. Попита Алистър Кърл, явно смутен от нервното поведение на Габриела. Според Габриела, да, отвърна Верлен, макар и да. Имахме късмет да завършим безпроблемно работата си в манастирите. Това е част от плана им, каза Габриела и огледа тълпата. Сякаш можеше да открие врага, спотаен сред трупащите се купувачи. Излязохме от манастирите невредими, защото ни оставиха да го сторим. Не можем да чакаме и миг повече. Владимир и Сайтосан ще бъдат тук съвсем скоро. В такъв случай незабавно да започваме, каза Алистър Кърл, демонстрирайки спокойствие, което Еванджелин сметна за възхитително, защото и кратко напомни за непоколебимите сестри от манастира Света Роза, с които се бе разделила. Алистър Кърл ги поведе покрай площада и надолу по циментовото стълбище към парзалката. Тръгнаха покрай пластмасовата стена, ограждаща леда и се отправиха към статуята. Пред тях се изправи сградата на General Electric, огромна с начупена от редица знамена фасада, американско, британско, френско, португалско, германско, холандско, испанско, японско, италианско, китайско, гръцко, бразилско, корейско, неспирният вятър ги развяваше в същински вихър от цветове. Навярно годините на изолация в Света Роза бяха изострили чувствителността на Еванджелин към тълпите, оказа се, че е необяснимо привлечена да изучава хората, събрани около пързалката. Имаше тийнейджери с 456. Тесни джинси и якета за ски, родители с малки деца, млади влюбени и двойки на средна възраст и всеки кръжеше около другия. Тълпата ѝ бе накарала да осъзнае колко далече от света бе живяла. Изведнъж, на не повече от 2 метра от себе си, тя забеляза фигура с тъмно на метало. Високо, с бледа кожа, с големи червени очи. Създанието се взираше напрегнато в нея, с заплашителен израз на лицето. Еванджелин се огледа във всички посоки, обзея паника. Гиборимите се бяха смесили с тълпата, всяка висока и тъмна фигура стоеше в безмълвно очакване. Еванджелин сгръбчи Верлен за ръката и го дръпна към себе си. Вижте, прошепна тя. Те са навсякъде. Трябва да се махнеш от тук, каза той, като я погледна в очите. Веднага, преди да сме попаднали в клопката. Мисля, че е твърде късно за това, намеси се Еванджелин, като се огледа с нарастващ ужас. Броят на гиборимите се беше увеличил. Те са навсякъде. Ела с мен, опита се да я отдели от ангелолозите Верлен. Може да се махнем заедно. Не сега, отвърна Еванджелин и се наведе към него, за да не я чуват другите. Трябва да помогнем на Габриела. Ами ако не успеем? Попита Верлен. Ако нещо стане с теб. Еванджелин леко се усмихна и каза. За сведение, ти си единственият човек на света, който знае кое е любимото ми място. Искам някой ден да отидем там двамата. В този миг Еванджелин чу името си и се обърна. Габриела ги викаше. Когато се присъединиха към ангелолозите, Алистър тък му оглеждаше тълпата. Изражението на лицето му замръзна от ужас, очите му хлътнаха, а кожата му остана без цвят, точно като кожата на мъртвец. Еванджелин проследи втренчения му поглед към края на пързалката,
където при статуята на Прометей се бяха скупчили група неподвижни бели създания, сгрижливо скрити под дълги черни на метала крила. В средата на всичко това стоеше висок, елегантен мъж, който тежко се подпираше на бастун. «Кой е този?» попита Еванжелин и посочи мъжа. «Този е Парсивал Григори», каза Габриела. 457. Еванжелин тутък си разпозна името. За пръв път го бе чула от Верлен и отново от Габриела. Това беше мъжът, убил майка и кратко. Загледа го отдалече, като хипнотизирана от ужасния спектакъл. Никога не го бе срещала досега, но Парсивал Григори бе унищожил семейството и кратко. Габриела каза, майка ти много приличаше на него. Ръстът, цвета на кожата и големите сини очи. Винаги съм се притеснявала, че прекалено много прилича на него. Гласът и кратко бе тъй тих, че Еванжелин едва я чуваше. Приликата на Анджела с нефилимите ме ужасяваше. Най-големият ми страх беше, че като порасне, тя напълно ще заприлича на него. И преди Еванжелин да успее да реагира на това закодирано изявление и на страховитите намеци в него, Парсивал Григори вдигна ръка и създанията, размесени с тълпата, пристъпиха напред. Бяха по-многобройни, отколкото Еванжелин бе мислила. Множество редици от черни заболени фигури, бледи и скелетоподобни, те се появяваха от небитието, сякаш се материализираха от студения, сух вечерен въздух. Еванжелин гледаше потресена, докато те напредваха стремително към нея. Скоро периферията на леда потъмня от този пръстен от създания. Някаква масова парализа сякаш обездвижи канкюрите, когато гиборимите ги наобиколиха. Хората спряха хипнотичното си кръжене и гледаха с подозрение нарастващите групи, които прииждаха към тях, и по-скоро от любопитство, отколкото от страх, се спираха, за да видят по-добре странните фигури. Децата започнаха да ги сочат в почуда, докато възрастните, навярно пренаситени от всеки дневните спектакли в града, се стремяха изобщо да не обръщат внимание на странните събития. И тогава, с едно бързо движение, гиборимите се струпаха около перилата на площадката. В миг колективният транс на неподвижност приключи. Масите оплашени хора бяха внезапно заобиколени от всички страни. Ангелолозите бяха уловени в центъра. На сложна мрежа. Еванжелин чу някой да вика името на баба и кратко и като се обърна, видя Сайтосан, която си пробиваше път през трупалите се хора. Само за секунда Еванжелин разбра, че в църквата Ривърсайд се бе случило нещо ужасно. Сайтосан беше пострадала. Лицето и кратко бе 458. Покрито с рани и огромни синини, а якето и кратко бе скъсано. И най-лошото беше сама. Къде е Владимир? Попита Габриела и разтревожено погледна Сайтосан. Не е ли вече тук? Попита Сайтосан, останала без дъх. В църквата Ривърсайд се разделихме. Гиборимите бяха там заедно с Григори. Не знам как са разбрали, че трябва да дойдат тук, освен ако Владимир не им е казал. И ти го остави? Попита Габриела. Избягах. Нямах избор. Сайтосан извади изпод пълтото си кадифена турба с някакъв предмет в нея и я притисна като бебе до тялото си. Беше единственият начин да избягам с това. Резонаторната кутия на лирата, каза Габриела и взе турбата от Сайтосан. Намери ли сте я? Да, каза Сайтосан. А вие открихте ли останалите части? Всички, освен ключетата за настройка, каза Еванжелин. Които са там, насред гиборимите. Сайтосан и Габриела погледнаха към пързалката, която беше пълна с гиборими. Габриела извика Бруно при тях и му заговори с нисък, заповеднически глас. Колкото и да се напрягаше, Еванжелин не успя да разбере думите на баба си, усети само на отложността, с която бяха изречени. Ти тръгваш с Бруно, каза и кратко тя и постави в ръцете и кратко коженото кофарче с частите от инструмента. Прави точно каквото ти казва той. Трябва да отнесеш това колкото е възможно по-далеч от тук. Ако всичко мине добре, скоро ще бъда с вас. Очертанията на пързалката се размиха в периферното зрение на Еванжелин, когато очите и кратко се напълниха със сълзи, кой знае защо, независимо от уверенията на баба и кратко в обратното, Еванжелин почувства, че няма да я види отново. Навярно Габриела прочете мислите и кратко, разтвори ръце и притисна Еванжелин до гърдите си, прегърна я силно за пръв път в живота на Еванжелин. И като я целуна леко по бузата, промълви. 459. Ангелологията не е просто занимание. Тя е призвание. Твоята дейност едва започва, скъпа моя Еванжелин. Ти вече си всичко, което се надявах да бъдеш. И без повече думи, Габриела последва Алистър Кърл през тълпата. Проправиха си път покрай пързалката и изчезнаха в хаотичната смесица от навалица и шум. Бруно хвана Верлен и Еванжелин за ръцете и ги поведе нагоре по бетонните стъпала към главния площад, а Сайтосан вървеше след тях.
Не спряха, докато не застанаха сред знамената, наредени зад статуята на Прометей. Отгоре Еванжелин видя в каква опасност са Габриела и Алистър, тварите на пързалката се бяха превърнали в маса, ужасяващо сборище, от което Еванжелин се вледени. Баба и кратко отиваше. Към средата на пързалката. Какво правят? Попита Верлен. Отиват в средата на гиборимите, каза Сейтосан. Трябва да им помогнем. Обади се Еванжелин. Габриел ясно каза какво да направим, заяви Бруно, въпреки че тревогата в гласа му и дълбоките бръчки по челото напълно опровергаваха думите му. Очевидно предприетото от Габриела също го ужасяваше. Тя сигурно знае какво върши. Може би знае, каза Верлен, но как по дяволите ще се махнем от тук? Долу под тях гиборимите се разделиха и оформиха пътека, по която Габриела и Алистър безпрепятствено стигнаха до статуята на Прометей. В сянката на създанията Габриела изглеждаше още подребна и по-крехка и изведнъж истината за положението с пълна сила порази Еванжелин. Същата страст и отдаденост, която бе накарала блажения отец Клематис да се спусне в дълбините на пролома и да се изправи лице в лице с непознатото, лоялността, която бе насочила Серафина Вълко към нейното мъченичество, подтикат към знанието. Който бе подпечатал смъртта на собствената и кратко майка, това бяха. Силите, тласкащи сега Габриела да се бори с Парсивал Григори. В някаква далечна част на съзнанието си Еванжелин разбра цялата хореография в плана на Габриела, видя как Габриела започна да спори с Парсивал Григори, отклонявайки вниманието му, докато Алистър Кърл изтича до статуята на Прометей и все пак остана шокирана от прекия подход на Алистър Кърл. Като стъпи внимателно. 460. Във водния басейн той се насочи към основата на статуята. Дрехите и косата му се покриха с мъгла, докато се прекачи през златния обръч, който заобикаляше фигурата на Прометей. Заради леда ръбът на обръча беше хлъзгав, затова вместо да се катери, се присегна към вътрешната част на обръча и сгръбчи нещо. Еванжелин, която гледаше от мястото си точно над статуята, не можеше да е сигурна точно каква е механиката на процедурата. И все пак и кратко се стори, че Алистър Кърл бе откачил нещо, закрепено зад обръча. Когато го извади, тя видя, че е откачил малка бронзова кутийка. Еванжелин? Извика Алистър Кърл и гласът му потъна във фонтана така, че тя едва чу думите му. Дръж! Алистър Кърл хвърли кутийката. Тя полетя над статуята на Прометей, над прозрачната пластмасова бариера между пързалката и ограждащата я пътека и тежко падна в краката на Еванжелин. Тя я сгръбчи от тротуара и я задържа в ръката си. Кутийката беше овална и тежеше колкото яйце. Притиснала куфарчето на Габриела до гърдите си, Еванжелин огледа още веднъж площада. От едната страна ледената пързалка беше блокирана от хора, които сваляха кънките си с престорена небрежност. На леда гиборимите бяха започнали бавно да заобикалят Алистър Кърл. Той изглеждаше слаб и уязвим в сравнение с тях. Когато създанията се нахвърлиха върху него, Еванжелин докосна. Мекия купринен шал, който той и кратко беше дал и кратко се прииска да може да направи нещо, за да му помогне да избяга. Но нямаше начин да се добере до него. Само след секунди създанията щяха да свършат зловещото си дело с Алистър Кърл и да се насочат към ангелолозите. Осъзнал пагубния обрат в положението им, Бруно огледа тротуара за каквато и да било възможност да избягат. Накрая като че. Ли стигна до някакъв извод. Елате, каза той и направи знак на Верлен и Еванжелин да. Го последват. Парсивал Григори изрева нещо по техен адрес и като извади пистолет от джоба си, го опря в главата на Габриела. Ела, Еванжелин. Подкания Бруно с глас, изпълнен с неотложност. Веднага. Но Еванжелин не можеше да го последва. Погледна Бруно, после баба си, заловена в центъра на ледената пързалка, и осъзна, че... 461. Незабавно трябва да действа. Знаеше, че Габриела би искала от нея да последва Бруно, без съмнение куфарчето с лирата беше по-важен от живота на когото и да било от тях, и все пак не можеше просто да се обърне и да остави баба си да загине. Тя стисна ръката на Верлен, целуна го набързо по бузата и като се откопчи от него, хукна към баба си. Продължи да тича надолу по стъпалата и леда, осъзнавайки, че поставя живота на ангелолозите, а и много повече от това, в опасност. Дори и при това положение не можеше да изостави Габриела. Беше загубила всички. Останала и кратко бе единствено Габриела. Вече на леда видя, че гиборимите държаха Габриела до Парсивал Григори, по едно страховито създание от двете и кратко страни. Гиборимите направиха полукръг зад Еванжелин, докато тя бързаше по пързалката и блокираха пътя и кратко назад. Вече не можеше да се върне. Ела. Повика е Парсивал Григори и насочи бастуна си към Еванжелин. Като видя бронзовата кутийка, която Алистър Кърл и кратко бе. Подхвърлил, той добави, донеси я тук. Дай ми я. Еванжелин приближи, докато не застана пред Парсивал Григори.
Огледа го отгоре додолу, видя как изглежда и остана шокирана от състоянието му. Беше прегърбен, крехък и мършав. Парсивал протегна със сухрената си ръка и Евангелин постави в дланта му бронзовата кутийка от статуята на Прометей. Парсивал я. Вдигна на светлината и я разгледа, сякаш се чудеше какво може да има в подобна миниатюрна кутийка. Усмихна се и я пусна в джоба си и с един бърз замах изтръгна коженото куфарче от ръцете на Евангелин. Ледената пързалка пред центъра Рокфелер, Пето Авеню, Ню Йорк. Верлен знаеше, че крилата на създанията са свити под черните им на метала и разбираше какви разрушения са способни да нанесат, стига да ги разтворят. И все пак за обикновения човек създанията изглеждаха просто група странно облечени мъже, изпълняващи чудноват ритуал върху леда. Те се подчиниха на заповедите на Парсивал Григори и се събраха около него в средата на пързалката като непробиваема стена между него и ангелолозите. Подреждането на гиборимите щеше да привлече цялото внимание на Верлен, ако не. 462. Знаеше, че в центъра на цялата тази мрачна маса от създания се намираше Евангелин. «Стойте тук», каза Бруно и направи знак на Верлен да остане, където беше, точно над статуята на Прометей. «Сейто сам, поемете стълбището. Аз отивам до другата страна на пързалката, за да видя дали мога да отклоня Григори». «Невъзможно е», каза Сейто сам. «Погледнете колко са много». Бруно се спря и погледна пързалката. «Не можем да ги оставим там», каза той. «Налага се да. Опитаме нещо». Бруно и Сейто сам хукнаха и оставиха Верлен да наблюдава безпомощен отгоре. Той едва се сдържаше да не прескочи пластмасовите прегради и да се озове на леда. Усети, че му става лошо, като виждаше, че Евангелин е в опасност, но не можеше да направи абсолютно нищо, за да я спаси. Познаваше я само от един ден, но при мисълта да загуби всяко бъдеще с Евангелин се ужаси. Извика я по име през хаоса от създанията и тя вдигна поглед към него. Беше чула, че я вика, макар Григори на сила да насочваше двете с Габриела навън. От пързалката. За миг Верлен изпита усещането, че се гледа отстрани и вижда от разстояние колко е нещастен. Иронията на положението не му обягна, в тази трагикомедия той беше изоставеният главен герой, наблюдаващ как любимата му е омаяна от подлия злодей. Изумително, но любовта притежаваше силата да го кара да се чувства едновременно и холивудско клише, и напълно неповторим. Обичаше Евангелин, знаеше това със сигурност. Готов бе на всичко за нея. В противоположния край на площадката Бруно не сваляше очи от създанията. Беше пределно ясно, че ще го надвият, ако се впусне в битка с тях. Дори и тримата едновременно да се хвърляха в тълпата, щеше да е невъзможно да стигнат до Габриела и Евангелин. От своето място на стълбите Сейто сам очакваше сигнал, за да се втурне нататък. Но Бруно, също като Верлен, усещаше колко безнадежно е положението. Не можеха да направят нищо, освен да гледат. Изведнъж силен грохот заглуши глъчта от градските звуци. Отначало Верлен не можа да определи източника на шума, започнал. Като леко вълнение в далечината, само за секунди той прерасна в ясно. 463. Различим рев на двигател. Като огледа площада, Верлен видя, че един черен пикап, същият като онези, които бе заварил паркирани край манастира Света Роза, се движеше по паралелен на пързалката път, направо през тълпата. С приближаването на пикапа Григори размаха пистолета към Габриела и Евангелин, блъскайки ги към стъпалата. Верлен се помъчи да зърне Евангелин, но от двете и кратко страни бяха застанали гиборими и му пречеха да я види. Когато антуражът мина покрай Сейто сам, Верлен успя да улови момент на нерешителност в поведението на ангелоложката. За миг му се стори, че тя може да се промъкне край гиборимите и сама да нападне Григори. Но като осъзна колко е слаба, тя не направи нищо. Григори принуди Евангелин и Габриела да се качат в пикапа под дулото на пистолета и с едно бързо движение затръшна вратата. Когато колата потегли, Верлен извика отчаян към Евангелин, неговата безпомощност го изпълваше с гняв. Затича след пикапа. Покрай коледните светлини, покрай ангелите вестители са златните. Интраби, вдигнати към черното нощно небе, покрай огромното вечно зелено дърво, украсено с цветни светлинки. Но Евангелин вече я нямаше. Гиборимите се пръснаха, изкачиха стъпалата и изчезнаха в тълпата от смайни хора, изнизвайки се все едно, че нищо не се беше случило. Когато пързалката се опразни, Верлен се втурна надолу по стълбите и слезе на леда, където бе стояла Евангелин. Кецовете му се пързаляха и се понасяше то напред, то назад, балансирайки в крачка. Прожекторите, които осветяваха леда, оставяха завихрени лъскави следи по повърхността му, златно, синьо и оранжево, като че проблясваше опал. Нещо в средата на леда улови погледа му. Той приклекна, прокара пръст по студената повърхност и вдигна от леда блещукаща златна веришка. Медальон с лира, залепнал върху леда.
Източна 48-ма улица и Парк Авеню, Ню Йорк, Парсивал Григори нареди на шофьора да завие към Парк Авеню и да тръгне на север към апартамента му, където щяха да ги чакат Снежа и баща му. Широкият булевард беше задръстен от колии. 464. Придвижването ставаше на тласъци. Черните клони на зимните дървета бяха украсени с хиляди цветни светлинки, които се издигаха. И падаха по осовата линия и му напомняха, че човешките секти все още отбелязваха празничните си сборища. Парсивал държеше куфарчето и усещаше старата, олющена кожа груба под пръстите си и разбра, че Снежа поне сега ще бъде удовлетворена. Почти си представяше колко щеше да я зарадва, когато остави в ръцете и кратко лирата, заедно с Габриела Леви Франшвоко. След като отърли вече я нямаше, именно той беше последната надежда на Снежа. Това със сигурност щеше да бъде неговото изкупление. Габриела седеше срещу него и го гледаше с нескрито презрение. Повече от 50 години бяха минали от последната им среща, а чувствата му към нея бяха все така силни и все така противоречиви, каквито бяха в деня, когато бе наредил да я заловят. Сега Габриела го мразеше, това поне беше ясно, но той винаги се бе възхищавал на силата на чувствата и кратко, независимо дали беше страст, омраза или страх, всяка емоция изпълваше цялото и кратко същество. Смяташе, че тя вече няма власт над него и въпреки това в нейно присъствие усещаше как става все по-немощен. Тя бе загубила младостта и красотата си, но продължаваше да бъде опасно магнетична. Макар че той можеше да отнеме живота и кратко само за секунда, тя изобщо не даваше вид да се страхува. Това щеше да се промени веднага, щом пристигнаха при майка му. Снежа никога не се бе чувствала застрашена от Габриела. Когато пикапът забави скорост и спря на някакъв светофар, Парсивал заразглежда младата жена до Габриела. Струваше му се абсурдно, но приликата с онази Габриела, която помнеше от преди 50 години, приятната бяла кожа, формата на зелените и кратко очи, беше безспорна. Сякаш Габриела от фантазиите му се беше материализирала пред него. И на шията на младата жена имаше медальон със златна лира, същият медальон, който Габриела бе носила в Париж, колие, с което, както му бе известно, Габриела никога не се разделяше. Изведнъж, преди Парсивал да има време да реагира, Габриел рязко отвори вратата на колата, грабна куфарчето от скута на Парсивал и скочи на улицата, а младата жена незабавно я последва. 465. Парсивал изкръща на шофьора да кара след тях. Пресичайки на червено, микробусът зави надясно по 51-ва улица, като навлезе в обратното движение на еднопосочна улица, но дори когато ги настигна, жените му се изплъзнаха, тичешком пресякоха Лексингтън Авеню и изчезнаха в подлеза към метрото. Парсивал грабна бастуна си и изскочи през вратата, която Габриела бе оставила отворена, втурвайки се напред с цялата си сила. Затича колкото можеше побързо през тълпата, а тялото му изпитваше болка при всяка стъпка. Никога не беше слизал в метрото на Ню Йорк. Автоматите за билети, картите и бариерите бяха непознати и не му говореха нищо. Изобщо не знаеше как работят. Преди много години бе слизал в метрото на Париж. Откриването на метрото в края на миналия век го беше привлякло под земята само от любопитство и неведнъж бе взимал влак, когато това беше модно в онези дни, но скоро изгуби интерес. В Ню Йорк не можеше и дума да става за подобен транспорт. Мисълта да застане до толкова много човешки същества, наблъскани на едно място, предизвикваше отвращението му. Пред бариерите той спря да си поеме дъх, а после блъсна металната преграда. Беше блокирана. Блъсна е втори път и тя пак не се отвори. Удари с бастуна си по бариерата, изруга отчаян и забеляза как хората в тълпата спряха и се вторачиха в него. Все едно беше ненормален. Навремето просто щеше с лекота да прескочи металните бариери. Преди 50 години само за секунди щеше да настигне Габриела, която не можеше да бяга бързо като него, и помощничката и кратко. Сега бе останал безпомощен. Не можеше да направи нищо друго, освен да заобиколи нелепите метални бариери. В метрото влезе младеж със спортен екип и извади от джоба си пластмасова карта. Парсивал изчака, остави го да дойде до бариерата и точно когато младежът се готвеше да прокара картата, Парсивал измъкна дръжката от бастуна си и като заби острието в гърба му, го блъсна с все сила. Тялото на младежа се наклони напред, удари се в бариерата и падна в краката на Парсивал. Парсивал сграбчи картата от пръстите на пострадалия, прокара я през процепа и стремително мина през вратите на метрото. В далечината чу грохота на влак, който приближаваше към платформата. 466. Ъгъла на 51-ва улица и метрото на Лексингтън Авеню, влак 6 за центъра, Ню Йорк. Когато влакът навлезе в гарата, по кожата на Еванжелин премина топла вълна. Тя пое дълбоко дъх, вдишвайки и миризмата на застоял въздух и горещ метал. Вратите се отвориха и на платформата се изсипа поток от пътници.
Двете бяха тичали по-малко от една пряка до гарата, но усилието остави Габриела без дъх. Докато Еванжелин помагаше на баба си да се настани на лъскавата пластмасова седалка, видя колко бе отслабнала Габриела. Баба и кратко се облегна назад и се опита да възстанови равновесието си, а Еванжелин се зачуди колко още ще могат да продължат, ако Парсивал е по петите им. Вагонът беше празен, с изключение на някакъв пиеница, проснал се на няколко седалки в далечния край и едва сега Еванжелин проумя защо в този вагон няма други пътници, човекът беше повърнал върху себе си и седалките, и целият вагон вонеше. Тя? Едва не се задави от миризмата, но и дума не можеше да става да рискуват и да се върнат на перона. Вместо това опита да разбере на кой влак са се качили, намери картата и определи къде са, бяха взели зелената линия 456. Като проследи линията на юг, тя видя, че стига до Беруклинския мост, спирката Сити Хол. Познаваше с подробности улиците около моста. Само да стигнеха дотъм, лесно щеше да намери къде да се скрият. Трябваше да изчезнат оттам веднага. Обаче вратите, които Еванжелин очакваше да се затворят, оставаха отворени. По вътрешната уредба прозвуча висок, неприятен глас, който изстреля бързо серия от думи, всяка преливаща в следващата. Съобщението, досети се Еванжелин, навярно имаше нещо общо с забавянето на спирката, въпреки че не беше съвсем сигурна. Вратите стояха отворени и ги оставяха уязвими. При мисълта, че могат да ги хванат, Еванжелин усети паника, но внезапното безпокойство на баба и кратко остави нейната тревога на заден план. «Какво има?» – попита Еванжелин. «Няма го», каза Габриела и докосна с ръка шията си, явно притеснена. Изгубила съм амулета. 467. Еванжелин инстинктивно пипна своята шия и усети хладния метал на златната лира. Веднага започна да разкопчава медальона, за да го даде на баба си, но без пряна. «Сега ще имаш повече от всякога нужда от твоя амулет», каза и кратко Габриела. И с медальона, и без медальона, прекалено беше опасно да стоят там и да чакат. Еванжелин стъпи на перона, отмервайки разстоянието до изхода. Тък му се канеше да хване баба си за ръка и да я изведе от влака, когато през надраскания с графити прозорец видя да се появява фигурата на техния преследвач. Парсивал слезе, куцайки по стълбите и стъпи на перона, като се оглеждаше за влака. Еванжелин се сниши под прозореца, като дръпна Габриела към себе си с надеждата, че не ги е видял. За нейно облегчение се чу звънецът и вратите започнаха да се затварят. Вагонът се изтегли от гарата и колелата му прогърмяха по метала, докато набираха скорост. Но когато Еванжелин вдигна очи, сърцето й кратко се сви. Пред погледа й кратко се появи окървавен бастун. Парсивал Григори злобно се хилеше над нея с лице, изкривено от ярост и изтощение. Дишането му беше тъй затруднено, че Еванжелин прецени, че ще успеят да му избягат веднага, щом пристигнат на следващата гара. Съмняваше се той да може да ги последва дори и по най-късото стълбище. Но когато Парсивал извади от джоба си пистолета и направи знак на Еванжелин и Габриела да станат, тя разбра, че са в ръцете му. Еванжелин здраво се хвана за металния стълб и притегли баба си до своето тяло. Ето ни отново, каза Парсивал, гласът му беше малко по-висок от шепот, когато се наведе над тях и взе коженото куфарче от Габриела. Но този път май ще си имаме работа с истинските неща. И докато влакът си проправяше път през мрака на тунелите, клатейки се по кривата на подземния път, Парсивал постави куфарчето на пластмасовата седалка и го отвори. Влакът спряна. Гарата и вратите се отвориха, но с влизането си пътниците усещаха миризмата от пияния и тутък си сменяха вагона. Парсивал като че не забелязваше нищо. Той разви зеленото кадифе и извади резонаторната кутия, извади и плектера от кожената му турбичка, взе двете ръце от металната кутия и разви струните на лирата. От джоба се извади малката бронзова кутийка, която Алистър Кърл бе намерил в центъра. 468. Рокфелер отвори я и разгледа седемте ключета за настройка, изработени от Валкин. Частите на лирата бяха пред него и леко се полюшваха с движението на влака в очакване да бъдат сглобени. Парсивал взе кожения дневник, който беше най-отдолу на куфара. Кожената му подвързия и златната ключалка от време на време проблясваха при движението на влака. Разгърна страниците, прелисти тези спознатите части с историческа информация. Магическите квадрати и печатите изпря там, където започваха математическите формули на Анджела. Какви са тези числа? Попита той, напрегнато взирайки се в бележника. Ако се вгледаш, ще видиш, че знаеш точно какви са, отвърна Габриела. Той прочете страниците и строгото му изражение отстъпи място. Надоволство. Това са формулите, които ти криеше, каза накрая Парсивал. Имаш предвид, каза Габриела, че са формулите, заради които уби нашата дъщеря. Еванжелин затъй дъх, проумявайки най-после таинствените думи, които Габриела бе изрекла на пързалката.
Парсивал Григори беше нейн дядо. Осъзнаването на този факт я изпълни с ужас. Парсивал изглеждаше също толкова смаян. Опита да заговори, но получи пристъп на кашлица. Поема мъчително въздух и накрая каза: "Не ти вярвам." Анджела така и не разбра кой е баща и кратко, спестих и кратко болката да научи истината. На Евангелин обаче не е спестих. Тя лично стана свидетел на злодейството на своя дядо. Парсивал премести поглед от Габриела на Евангелин. Изпитите му черти застинаха, когато възприе напълно думите на Габриела. Убедена съм, продължи Габриела, че Снежа ще остане много доволна, като научи, че си и кратко осигурил наследница. Ако наследникът е човек, той няма стойност, труснато. Отвърна Парсивал. Снежа се интересува единствено от ангелската. Кръв. Вагонът навлезе стремително в станцията, бели светлини. Нахлуха във вагона и рязко спря на площад Юниан. Вратите се. 469. Отвориха и вътре на хълта група хора в празнично настроение. Те като че ли не забелязаха Парсивал и насядаха наоколо, като разговаряха и се смееха високо. Оплашена, Габриела се премести да скрие куфарчето от погледите им. Не трябва да изваждаш инструмента така на показ, каза Габриела. Прекалено опасно е. Парсивал направи с пистолета знак на Евангелин. Тя взе куфара. Когато пръстите и кратко докоснаха металната основа на лирата, обзея странно усещане. Отначало не обърна внимание на чувството, решила, че е просто страх и паника, причинена от Парсивал Григори. После чу нещо неземно, сладостна, съвършена музика изпълни мислите и кратко, нотите се издигаха и снижаваха, всяка предизвикваше тръпки през тялото и кратко, звукът беше тъй блажен, тъй въодушевяващ, че тя се напрегна да чуе по-ясно. Погледна баба си, която бе започнала да спори с Парсивал Григори. Заради музиката Евангелин не можеше да чуе какво казва Габриела. Сякаш бе под дебел стъклен похлупък, който я разделяше от останалия свят. Вече нищо нямаше значение. Освен инструментът пред нея. И макар този умайващ ефект да бе поразил единствено Евангелин, тя осъзна, че музиката не е плод на въображението и кратко, лирата я зовеше. Без никакво предупреждение Парсивал затръшна капака на куфарчето и го дръпна от Евангелин, разрушавайки магията, която инструментът бе упражнил върху нея. Обзея силна вълна на отчаяние и преди да разбере какво върши, Евангелин се нахвърли върху Парсивал и издърпа куфарчето от ръцете му. Лесно извади инструмента. Някаква нова сила витаеше в нея, жизненост, каквато само преди минути не бе изпитвала. Погледът и кратко се изостри, стана поточен. Притисна до себе си куфарчето, готова на всяка цена да го защити. Влакът спря на следващата станция и групата от хора се източи, без да забележи този спектакъл. Прозвуча звънецът и вратите се затвориха. Отново останаха сами със смърдящия пиеница в края на вагона. Евангелин се извърна от Габриела и Парсивал и отвори куфарчето. Частите на лирата бяха там и чакаха да бъдат сглобени. Тя бързо закрепи двете ръце към резонаторната кутия, завинти настройващите ключета и прикачи струните, като ги навиваше бавно. 470. Около ключетата, докато не се опънаха. Макар Евангелин да бе очаквала някаква сложна процедура, сама успя с лекота да монтира всяка следваща част. Когато затегна струните, усети вибрации под пръстите си. После прокара ръка по лирата. Металът беше студен и гладък. Плъзна пръст по опънатата гладка струна и леко завъртя ключето, чувайки как се променя силата и височината на тона. Извади плектъра, повърхността му проблясваше под ярките лампи във вагона и го прокара по струните. В миг плътността на света се промени. Шумът от метрото, заплахата от Парсивал Григори, безконтролният ритъм на сърцето и кратко, всичко утихна и се залюля, сетивата на Евангелин отново се изпълниха със сладостни вибрации, много пъти помощни от преди. Тя се почувства едновременно будна и заспала. Свежото, живо усещане на действителността бе навсякъде около нея, потракването на влака, дръжката от слонова кост на бастуна на Парсивал, и все пак имаше чувството, че е попаднала в някакъв сън. Звукът бе тъй чист, тъй мощен, че напълно я хипнотизира. Спри, каза Габриела. И макар баба и кратко да стоеше само на сантиметри от нея, гласът и кратко прозвуча на Евангелин сякаш от някаква далечна стая. Евангелин, не знаеш какво правиш. Евангелин виждаше баба си като през призма. Стоеше до нея, но сякаш почти не я виждаше. Габриела каза, нищо не се знае за това как е правилно да се свири на лирата. Ужасите, които може да връхлетят света, са непредсказуеми. Моля те, спри. Парсивал